Сигурен представя. Рой Якубсен Саудио книгата gliddening Ако желаете, абонирайте се за канала на Орантия. Книгата Прозорец към света. Орантия ви желая приятно слушане и спокойни минути. Още с раждането му, през 993 година, всички си дават сметка, че гест не е обикновен. Той е надарен с дарби и умения, които мълцина притежават. Когато баща му е убит от един от най-могъщите властници в Исландия, защото е дал подслон на него враг, на гест не му остава нищо друго, освен да разцепи с си главата на убиеца. Това го обрича на изгнаничество, да напусне родния дом и страната си, като постъпките му го следват от мъстителите. По пътя си гест ще срещне нови врагове, но и нови приятели. Ще се натъкне на смразяващо насилие, но и ще бъде дарен с любов. Съдбата ще го хвърли в вихара на разтърсващи политически събития, които ще променят историята на няколко държави. Част първа това, което се е случило два пъти. Кой си ти? възкликна бащата и погледна новородения си син, от чието подпухнало лице кръвта още не беше почистена направи го не защото на бял свят се бе появило чудовище, или пък защото обикновено с този поздрав посрещаше децата си. Във възклицанието му го нямаше и предчувствието, че този син ще бъде помнен и след хиляда години, може би до тогава, докато има хора, които могат да четат, думите просто се отрониха, но щяха да бъдат помнени и повтаряни през цялото детство на момчето, като разказ или поличба, ако въобще е възможно да се различи едното от другото. Кой си ти, торгист Турхаласон, беше роден в стопанството Йорва на западния бряг на река Хитаро, на мястото, където долината се отваря към проблясващите пясъчни равнини, които при ясен ден така леко и сигурно мамят погледа навътре в морето, че той се растапя в нетърпим копнеж. Годината, според нашето летоброене, беше 993-та, може би предходната, или пък следващата. Торгест беше син на Торхале, който зададе странния въпрос, и на Тордис. Двамата бяха независими, но не особено заможни селяни, които щяха да успеят да отгледат едва две от седемте си деца, Торгест и дъщеря на име Ослаук, две години по-голяма от него. Но този техен син се развиваше необичайно бавно. Той сякаш нямаше други планове за живота, освен да лежи неподвижно. Когато все пак реши да се изправи, не го интересуваха игрите или учението. Проговори късно и на 8 годишна възраст приличаше на 5 годишно туберкулозно момче, беше толкова дребничък, че се кратиха наполовина името му. Така че още от тогава го наричаха просто гест – непознатият, но нищо от това не го впечатли особено. След това нещо все пак се случи в малкото тяло на гест. В течение на едно лято той разви ловкост и бързина, които надминаваха тези на връзниците му. С лекота избягваше повечето отправени към него удари и ритници, започна да се присмива на другите, да прави гримаси, като че ли бе роден за това и изобщо не се интересуваше какво мислят хората за него, освен родителите му, които по-късно, когато вече не се изразяваше само чрез едносрични думи и банални словосъчетания, щеше предано да опише като прости, непоколебими и много набожни хора – макар че те едва ли бяха чували за онзи бог, който той имаше предвид, а пък не беше и никак глупав, защото нямаше умение, което той да не освои моментално, просто подражавайки на другите и най-вече на баща си, на когото досаждаше като конска муха. Научи се да поправяха мути и къщи, кошари и лодки, защото Торхале беше за и много добър в ръцете и работеше из цялата околност. Той скоро се научи да цени този свой странен син, защото щом му посочеше нещо и му кажеше, че то трябва да се направи по определен начин, всичко след това се изпълняваше. Гест стана известен като истински магиосник с ножа или брадвата, макар че от езика и маниерите му можеше още много да се желае. Когато беше на 7 години, Торхаля му даде един нож в великолепна кожена кания, общита с сребърни нишки, върху който собственоръчно бе издълбал простичък орнамент от листа. Нарече го ножа на Один, защото, както той твърдеше, едноокият бог го бил използвал, за да изреже долината Хитодал в повърхността на земята. Така че през нея да потече река и да я направи плодородна за хората и животните. И Гест започна да дялка малки дървени фигурки, глави на птици и животни или мотиви, които сам измисляше, плетеници, напомнящи растения, които баща му наричаше змийски кълба, без да крие възхищението си, защото все повече и повече се впечатляваше от този свой син, който внезапно умееше повече от това, което му показваха. Откъде идва всичко това? Питаше се той и въпросът звучеше като ехото на онова, което каза, когато момчето се роди. Но в едно отношение те се различаваха. А именно, щом станеше въпрос за старите богове, за които Торхаля обичаше да говори, но които не впечатляваха гест за разлика от сестра му Ослалк. Изключение правеше Балдер, богът, който не бил наранил и муха, но все пак бил убит по грешка от собствения си брат. Балдер успял да се здобие с син преди да го постигне трагичната смърт. Той се казвал Форсете и към него може ли да се обърнат всички, които не намирали покой на този свят. Форсет е бил богът на щастието, мира и справедливостта. Но Гест продължи да прави гримаси. Докато баща му един път разказваше, отвори уста и се изхили не на място, щом се стигна до момента, когато всичко живо и мъртво плачело заради смъртта на Балдер и Торхале попита да не би синът му да не разбира за какво се говори. Напротив, каза Гест и продължи да се хили. Тогава Торхале попита дали помни как се е казвал корабът на Балдер. Хорне, каза Гест. Той трябвало да закара Балдер долу в Хел, но бил толкова тежък, че никой не могъл да го вкара във водата. Боговете били принудени да помолят великанката Хирокин за помощ. Тя се появила, яхнала вълк, а вместо и озда държала змии. Всичко, което чуеш, ли запомняш? Понякога сякаш наистина беше така, всички имена – всички истории, дори тези, които не му харесваха. Памета на Гест беше толкова добра, че той можеше дори да поправя баща си. Ти не си като другите деца, каза Торхале. Но защо винаги се смееш? На този въпрос Гест не можеше да отговори. Той за в бъдеще си остана мълчалив и всъщност се смееше само когато се подиграваше на някого. Предпочиташе да прекарва дните си, пасейки овцете защото така се отърваваше от ратайте и от сестра си, които обичаха да го наказват като роб. Иначе можеше да си седи на хълма и да си дялка нещо, докато погледът му от време на време се изгубваше в светлината на възхитителните равнини и морето, което беше довело тук прадядо му преди почти толкова години, колкото трае един човешки живот. Заедно с цялото домочадие и покъщнина от Наумадъл в Норвегия, това море което вероятно беше и пътят обратно навън. Но той не мислеше по този начин, той мислеше другояче. Точно над Йорва течеше малък поток, който се вливаше в Хитаро, той си нямаше име и затова го наричаха както си беше потока. Той лъкатушеше през една зелена поляна и се увиваше като панделка около две могили с формата на полумесеци, които образуваха скривалище от равнинните ветрове където хората от стопанството обичаха да си почиват от лошото време и където децата си играеха зима и лете, защото тук никога нямаше сняг. Торхаля беше заковал една за друга четири дъщици, беше прокарал през тях обрач и беше поставил цялото това съоръжение в потока. То представляваше мъничко воденично колело и веднъж беше утешило плачещия гест, когато нещата му изглеждаха безнадежни. Той обичаше това колело, когато го гледаше, можеше да се успокои и тялото и съзнанието му се отпускаха. Една топла, лятна вечер, той и баща му седяха край потока. Баща му каза както обикновено, че е жалко, че колелото не може да се използва за нищо, след което и гест на свой ред помоли баща си, както обикновено да му разкаже някоя история. За семейството, което пристигнало от Норвегия, или за събития, случили се в околността или на други места в Исландия. Но тогава Торхале се изправи и каза, че вече няма какво да разкаже. Няма вече истории, каза той. Гест го погледна неразбиращо. Вече съм ти разказал всичко, което съм чувал и знам. Няма повече. Гест смаяно каза, че не може да повярва. Баща му повтори, че всичко вече е казано, че това е краят. Тогава Гест се изправи и тръгна колелото и го запрати към могилите. Баща му каза кратко: Сега със сигурност няма да може да се използва за нищо. И слезе надолу към стопанството. А Гест остана да седи и да мисли, след това се изправи и започна да търси, но не можа да намери колелото. Същата нощ той събуди сестра си Ослалк, която беше голяма и смела и плачейки и каза, че е загубил ножа на один и че тя трябва да му помогне да го потърси. Тя стана с нежелание, но докато газеха изросната трева около потока и могилите, тя видя ножа, който висеше закачен на кожен ремък под дрехата на Гест. Какво търсим всъщност? Попита го тя строго. Колялото, каза Гест и прикри с ръце главата си, за да се защити от ударите. Но нямаше нужда, защото Ослалк се засмя и го нарече глупаво дете. Как може човек да намери нещо, ако не знае какво търси? каза тя. Гест си помисли, че това беше добре казано и че трябва в бъдеще да бъде по-добър в лъжите. А сега заложи на истината, че Фиада си е захвърлил колелото, защото баща му казал, че вече му е разказал всички истории на този свят. Тогава Ослалк отново се засмя и каза, че съществуват толкова истории, колкото са хората по света, дори и Торхале да не ги знае всичките. Колко хора има по света? Попита Гест. Ослаук го попита дали може да брои. Малко, каза Гест и започна да брои на глас. Не, не. Прекъсна го тя коленичи, потопи ръка в потока, извади шепа бял, фин пясък и с показалеца си отдели няколко песачинки. Виж, каза тя. Да, каза Гест. По света има точно толкова хора, колкото са песачинките по плажовете на Лангафьорд. Гест дълго гледа песачинките. Откъде знаеш? попита той. Това е нещо, което всички знаят, каза Ослалк. Той се замисли, защото и това не го вярваше, но пък беше хубава мисъл, така че не се възпротиви. Продължиха да търсят. Докато ослаук не намери колелото. Беше се пукнало, но гест взе два пирона и го оправи. Тогава го сложиха на мястото му, между четирите гладки камъка. Седнаха и се загледаха в тъжното му пътешествие около самото себе си. В главата на гест се въртяха пасачинки и хора и истории, докато накрая не му се зави свят и му се доспа. Тогава Ослалк каза да се връщат и да си лягат, преди другите да са се събудили и да не казват нищо на баща си. Защо? попита Гест. Тя извъртя отчаяно очи. За да видим дали можеш да пазиш тайна. Три дена по-късно Торхале дойде при Гест в кошарата и му каза, че колелото отново е на мястото си. Попита го дали го е намерил. Не, каза Гест и продължи да подрежда дърва до една от вътрешните стени. Баща му стоеше до него и го гледаше. Ами кой е тогава? Попита той. Откъде да знам, каза Гест. Бяха изминали три дълги дни. Най-сетне получаваше награда за труда си. Възможно ли е да е била ослаук? Попита бащата. Откъде да знам, повтори Гест. Но не съм аз, защото това колело не ме интересува. То не може да се използва за нищо. Тогава Торхале каза това, което обичаше да казва. Ти не си като другите деца. На гест му се прииска да отговори, че и Ослалк не е, защото виновната е тя. А и ти, ти, който не знаеш, че историите са толкова, колкото са песачинките и хората. Но не успя да изрече нищо от това. Стоеше с гръб към баща си и подреждаше дърва до една стена. Свърши чудесна работа. Тогава беше на 8 години. Освен ежедневния труд и понякога глад, които подлагаха семейството на различни изпитания, като например, когато една пролет им измряха животните и друга сянка тегнаше над околността в лицето на могъщия главатар от Бернархавн, на северната страна на Нос Снефел, на Денезда, северно от Йорва. Той се казваше Арнгрим Торгримсон, но го наричаха просто Вига Стюр, с което злото се отвояваше, защото Виг означава битка и убийство, а Стир може спокойно да се преведе с размириците, които беше успял да всее в половината Исландия. Стюр грабеше и убиваше когато му скимне и освен това се хваляше, че никога не плаща кръвнина. Той беше от могъщ род и имаше много приятели а при това положение човек може да прави каквото си иска. Освен това притежаваше и пари, и животни, и толкова земя, колкото е и от Една вечер, докато слизаше от планината, подгизнал от дъжда, който се лееше през целия ден, Гест видя нечи чущ кон пред къщата, някаква прегърбена кранта, която стоеше между склада и къщата, покрита с чул, който напомняше мокра желязна броня и дъвчеше с затворени очи. Би трябвало да стои вътре, помисли си той. И я хвана за поводите, но конят заби яростно копита в земята и го погледна ядосано с човешки очи. Гест остана да стои, докато те отново не се затвориха. После влезе в къщата, където видя баща си да седи и да разговаря тихо с някакъв чужденец в светлината, хвърлена от огъня. Никой от останалите не беше наблизо. Нито дори Ослалк или Тордис, а това означаваше, че Торхале не искаше никой да ги обезпокоява. Торхале или чужденецът. Въпреки това, гест, без да се притеснява, си свали дрехите и ги хвърли да се сушат върху прътовете до огнището, докато подслушваше тайния разговор. Бавно, но сигурно му стана ясно, че това посещение щеше да промени живота на всички в къщи, и неговия, и на другите тогава беше на 9 години. Чужденецът се казваше Айнар и беше дошъл в Йорва, за да търси подслон за през зимата и помощ да напусне страната, щом корабите отново тръгнат. Но Торхале поиска да чуе историята му няколко пъти, преди с нежелание да се съгласи да изпълни молбата, и то при условие, че чужденецът си осигури подкрепата и на съседа от другата страна на реката защото Айнар искаше много повече от това, което един самотен беден селянин можеше да му предложи. Той беше избягал от Вигастюр, защото главатарец и беше присвоил земите му, а той не искаше да е роб в собствения си дом. Айнар прекара нощта в Йорва. На другия ден отиде от среща до Ярнгердър Стадир, получи и там това, което искаше, и от този момент живееше ту в едното, ту в другото стопанство. Докато беше в Йорва, той прекарваше повечето време в тясната стайчка, между оплатнената сторв, външна стена на къщата и дъщената стена на вътрешното помещение, където Тордис му беше спретнала легло от кожи и завивки от зебло. Той влизаше и излизаше от къщата през една странична врата, обикновено потъмно, и не казваше на никого кога се прибира или излиза. Тордис никога не говореше нито с него, нито за него, тя не харесваше този гост. И Торхале не го харесваше, макар че беше решил да го защити и гест му се чудеше, защото Айнар не им беше роднина, дори не беше далечен познат. В течение на зимата Торхале няколко пъти ходи при роднините си на юг, в района на Бургарфьорд, за да осигури на Айнар място на един търговски кораб, който очакваха през лятото и който можеше да го прехвърли в Норвегия. Също така помогна част от вещите на Айнар да му бъдат върнати в Йорва. А докато го нямаше Гест и Ослоук често седяха заедно с беглеца в скривалището му. В началото той говореше малко, само се държеше като възрастен и мърмореше мрачно. Беше на годините на Турхале, но беше плешив и кюсе, слаб и съсипан. Но постепенно започна да разказва за пътуванията, които е правил за Норвегия, Англия, Ирландия. И го правеше по такъв начин, че непознатите места се разкриваха за вътрешния поглед на децата. Разказа им за Йорсалаланд, където Христос бил измъчван на кръста. Освен това знаеше и много кведи от Егил, Скала Гримсон и Гислес Сюрсон, големи исландски скалдове, познаваше законите и гест, постепенно разбра, че това беше причината баща им да му позволи да остане. Айнар умееше добре да говори и там, където не се простираше за крилата на рода, можеше да разчита на красноречието си или на вълшебните си истории. Айнар беше християнин. Една вечер той погледна гест, който седеше и си дялкаше нещо. И му каза, че ножът му не може да се казва ножа на Один, защото Один не бил имал нож, нито пък бил създал света, нито планините, нито морето, нито хитодал. Произходът на всичко това идва от този, който е бащата на Христос и нашия Господ на небето. Айнар каза това с затихващ глас, който бавно се претопи в смирена усмивка, напомняща утрото в деня на изкушението. Гест не каза почти нищо, но Ослаук, която седеше заедно с тях, промърмори, че това са последните думи на Айнар. «Какво искаш да кажеш?» – попита той. «Че вече не искаме да те слушаме», защото нашите уши нямат нужда от това. Гест я погледна очудено и забеляза как една разказана история може веднага да изчезне или да бъде изместена от друга, след това кимна важно, че е съгласен с сестра си и се премести по-близо до нея. Айнар внезапно страшно се ядоса, завика, че те живеят толкова далече от всичко, че нищо не разбират. Но Ослаок не трепна, а и Гест не реагира по никакъв начин, само се замисли, че Айнар винаги изглеждаше по-скоро мрачен, отколкото вярващ, сякаш сериозността сколаваше и него самия, и думите му, независимо какво казваше. Реши в бъдеще да го избягва. Гест намери в планините орел с чупено крило и го уби с един камък. Отсече една малка брезичка и се заеда изрязва от корена и главата на орела. Но когато се върна в къщи и го показа, Ослал го зяпна и отказа да повярва, че той я е направил, а майка му прикри лицето си с ръце и не искаше да я гледа. Каза, че главата е като жива и ужасена избяга. Но Айнар похвали Орловата глава и много се зарадва, когато Гест му я хвърли, бързо я прибра при дреболиите, които винаги носеше със себе си и каза, че Гест има необикновена дарба, за която може да благодари на Бог. Гест го попита какво иска да каже, но Айнар поиска вместо това да им разкаже за Вигастюр, главатарят от когото се криеше. Според него беше време те да научат малко повече за света, в който живеят, за това колко голям е той. Стюр имал брат на име Вермунд, който бил известно време в свитата на крал Хокон в Норвегия. Когато трябвало да се върне в Исландия, кралят поискал да му направи подарък и Вермунд избрал да вземе със себе си двама берсерка от неговата свита, диваци, на чиято съвест тежали много убийства и злини, защото самият той бил доста избухлив и имал много врагове сред съседите си в Исландия. Но кралят отказал, понеже мислил, че той няма да успее да се справи с тях. Вермунд не се предал и накрая получил това, което искал. Когато се върнали в Исландия обаче, се оказало, че нито един от двамата берсерка не искал да работи. Те само ядели и пиели като ютуни и се забавлявали, като измъчвали ратайте и слугите в стопанството. Освен това, единият от тях задирял най-малката дъщеря на Върмунд. И така. Върмунд нямал друг избор, освен да извика при себе си брат си Вига Стюр засипал господараци и добри думи и му обещал да го изпрати с още по-голям подарък, а именно двамата норвежки берсерка. Но Стюр разбрал намеренията му и отвърнал, че този дар е толкова ценен, че той би могъл да се отблагодари само като накара брат си да го задържи. Вермунд тогава признал, че се бил опитал да го излъже, а Стюр склонил да вземе със себе си двамата берсерка. Но вкъщи в Бернархавн нещата се развили по същия начин. Те само се тъпчели и се биели и задиряли слугините. Въпреки това, Стюр приемал всичко следено спокойствие и чакал момента, когато животинската поход ще засенчи всичко останало. Тогава предложил на единия ръката на собствената си дъщеря, при условие, че разчистят път през полето от застинала лава, което отделяло стопанството от външния свят. Двамата берсерка работили ден и нощ. И когато свършили всичко, Стюр им приготвил да се изкъпят в една сауна, в която огънят се палял отвън. Залостили вратата и хората с всички сили подклаждали огъня. А през едно прозорче на покрива излели вътре няколко ведра с вряща вода. Двамата берсерка успели да съборят едната стена, но само единият от тях успял да излезе. Стюр веднага го убил с брадвата си. Другият бил умрял още вътре от жегата. Погребали ги в една цепнатина в застиналата лава и принесли в жертва Говедо, за да не могат двамата да се вдигнат от гроба. До този момент Вига Стюр бил убил общо повече от 30 човека и не бил платил кръвнина за никой от тях. На гест постепенно му стана ясно с какъв противник е влязал в битка Айнар, а с него и баща му. Но не 30 те убийства го ужасиха, а отговорът, който Стюр дал на брат си, когато онзи се опитал да му пробута двамата берсерка. Този подарък е толкова ценен, че бих могъл да ти се отблагодаря само като те накарам да го задържиш. Айнар го погледна, сякаш за да провери ефекта от думите си, и попита гест дали някога е сънувал кошмари. Не, излага той. Тогава няма как да разбереш какво е страх, каза Айнар мрачно и погледна Ослалк, която през цялото време седеше тихо, суши които не искат да чуват. Защо дойде тук? Попита тя спокойно. Има толкова много други места, където можеше да се скриеш. А Айнар отново изгуби цветущото си красноречие, само измърмори, че пътят го бил довел тук бягството. И Гест още веднъж си помисли, че сигурно съществува такъв страх, като отрова, който може да превърне един мъж в жив мъртвец, в призрак със свой собствен живот. Отново реши да го избягва няколко седмици, притеснен от човешката слабост, но и изплашен от неясното усещане, че Айнар може да чете мислите му или да вижда какво изпитва, преди самият той да го е осъзнал, а освен това да изопачава всичко с мрачните си конски очи, които бяха белязали Йорва безвъзвратно, както кръвта бележи старо дърво. През последния му месец там, Гест си говори с него само веднъж, когато се срещнаха случайно по склона надолу към Хитаро. Беше една сутрин през ранната пролет, реката тък му беше започнала да приижда и Айнар без никакво встъпление попита дали Гест си спомня някой от кведите, на които го бе учил, или е от хората, които всичко забравят. Помня ги, каза Гест и искаше да продължи по пъти си. Но Айнар го помоли да спре и да изрецитира някой от тях. Гест изпълни молбата му. Айнар кимна замислено и продължи нагоре към къщата. Но изведнъж се обърна и повтори, че Гест има необикновена дарба и че Бог е този, който му я е дал, Бог и никой друг. И сега Гест не възприе изказването като похвала. Бяха лежали заедно с сестра си будни много нощи и бяха слушали как лебедите се завръщат от дълбините на хоризонта, правеха го всяка пролет, Лебедите идваха заедно с светлината, а тази година им разказаха, че Ейнар скоро ще си тръгне от Йорва, заедно с всичките си страшни сенки. Само няколко нощи по-късно в стопанството пристигна един самотен ездач и донесе съобщението, че корабът, който трябваше да го закара в Норвегия, чака готов при нос Рауда. Гест се събуди от врявата, облече се и изтича навън, видя Айнар да извежда коня си и чу баща си да му предлага един от собствените си коне за смяна. Айнар отначало отказа, но постепенно се остави да го убедят. И отново гест беше притеснен от този начин да казваш едновременно да и не, сякаш двете думи означават едно и също нещо. Тогава Торахале каза, че иска да прати с него двама от ратайте си и Айнар отново мисли дълго, преди да измърмори, че не знае дали това е добър или лош знак. Но тогава видя гест, усмихна се и го привика поблизо. «Сега искам да ти се отблагодаря за орловата глава», каза той тържествено. И за това, че прибра коня ми през зимата, въпреки, че се страхуваше от него. Това е най-умният кон, който съм имал, но няма да мога да го взема със себе си в Норвегия. Затова ратайте ще ти го върнат, пък и ти вече не се страхуваш от него. Той благодари на всички наред, дори на Тордис, която стоеше с кръстени ръце и не успяваше напълно да прикрие облегчението си. Намигна още веднъж на Гест, остави погледа си да се плъзне незабележимо по край Ослаук и скромната му свита потегли на юг през равнините, през единствения проходим брод през това време на годината. Гест се качи на хълма, проследи с поглед ездачите, докато те не се размиха като думи, написани върху пясък. Беше забелязал, както облегчението на майка си, така и безизразното лице на баща си и разбираше, че и двамата си имат своите основания. Но тези на баща му, вероятно, са по-добри. Както обикновено прекара деня при новородените агънца. От няколко седмици все беше мъгливо и валеше. Но сега се беше изяснило, Вечерта беше светла, а небето прозрачно като вода. Докато слизаше надолу към къщата, забеляза някакво движение в долината на изток, бяха два майздачи, ратайте, които се връщаха и яздаха с всички сили към брода. Гест проследи как се пребориха с кафявата водна маса, баща му изникна зад оградата на конюшнята и тръгна да ги посрещне, те му разказаха нещо и бяха явно разтревожени. Но Торхале изглеждаше спокоен и готов, Сякаш беше чул очаквана лоша новина. Гест се спусна тичешком и дочу, че Вига Стюр и хората му им били устроили засада при Валсхамар. Айнар ги бил забелязал първи и бил казал на ратайте да го оставят и да се върнат. Ако тук трябвало да бъде убит някой, това щял да бъде той и никой друг. Така или иначе, срещу численото превъзходство на Стюр, те не биха могли да направят нищо. Ратайте не харесали това предложение, нали били обещали на Торхале да пазят Тайнар. Въпреки това избягали и отдалеч видели как Стюр го убил и погребал на място. Гест отново се зачуди на спокойствието на баща си, на това, че той само кимна като чу разказа, вместо да окури Ратайте за безчестната им страхливост. По-късно същата вечер той открито го попита за това. Баща му предложи да слязат до реката където седнаха в белия мрак и се загледаха в ледохода. През това време със спокоен глас му обясни, че ратайте се били поколебали преди да изоставят Айнар, не защото са били обещали да го пазят, а защото са подозирали, че той ще ги изгони от стопанството с надеждата, че Стюр ще тръгне да преследва тях, а не него. Мина доста време преди Гест да каже нещо. Той поклати глава и промърмори, че не разбира какво иска да каже баща му. Торхале се усмихна на криво и каза, че ще дойде денят, когато ще разбере, и че тогава ще приеме този отговор, защото ратайте имат само себе си. Докато ние сме семейство. Гест не разбра и това. Но се досети, че сигурно има нещо общо с Йорва и с малките хора, които живееха там, и с властта, която Стюр има над тях. След това си помисли, че заедно с Ейнар ще изчезнат всичките му кведи и истории, ако никой не ги запомни. Реши той да го стори. След по-малко от седмица им се отдаде случай да видят за първи път страшния главатар. Гест се приличаше на слънце между къщата и обора и си играеше с едно коте, когато той внезапно се появи, беше вече вътре в двора, начало на голяма група, която се беше промъкнала в сърцето на стопанството, прикривана от тътена на водата. Той бе по-нисък, отколкото гест си представяше и много по-стар. Изобщо не беше богато облечен, за разлика от много мъже в свитата си, които носеха ярки дрехи, заплашителни шлемове и позлатени оръжия. Но погледът му беше ясен и спокоен, като черна, блатна вода а гласът му заглуши грохота на реката, когато се изправи на стремената и заповяда всички да излязат от къщата, и свободните хора, и робите. Когато бяха събрани като животни в ограждение от мълчаливи ездачи, Стюр видя Торхале и измърмори името му, сякаш за да го опита, селенинат Торхале Гримсон от Йорва. Помоли го да излезе пред останалите и без да усуква, каза, че иска обещетение заради това, че бил подслонил Айнар през зимата. Торхале не отговори. Но гест забеляза, че дори не отклони поглед. Стюр слезе от коня и даде заповеди на двама от мъжете си да доведат Олаф от Ярнгердър Стадир, а самият той тръгна да се разхожда из двора, без да казва нищо. С гръб към хората, сякаш мислите му бяха заети с нещо съвсем друго. И това представление беше само частица от много по-голям свят. Мъжете довлякоха Олав и синовете му, и около тях се образува кръг от коне и хора. Гест седеше в страни на тревата с наострени уши. Накрая, Стюр заповяда на Олав да плати обещетение, ако не иска да загуби живота си. А Торхале, когато Стюр смяташе за главен виновник, бе задължен да му осигурява подслон всеки път, когато се наложеше. Например, на отиване или връщане от Алтинга, или по друг повод зима и лете. Стюр и хората му трябваше да получават всичко, от което се нуждаят, включително и храна за конете, добави той, сякаш знаеше, че именно трева им липсва. Торхале продължаваше да мълчи, но вдигна ръка в знак, че разбира и приема условията. За мен няма значение, каза Стюр сухо, дали приемаш на сила или по собствено желание, защото знам, че не си предател и очаквам единствено да спазиш думата си. Когато ездачите се отдалечиха, Гест чу как майка му започна да се кара на баща му. От тук нататък тя опорито настояваше да се преместят най-добре на юг в Бургарфьорд, където имаше роднини и можеха да живеят в безопасност. Гест видя, че баща му, въпреки че се стараеше да го крие, беше недоволен, както от примирието с Вигастюр. Така и от плановете на Тордис да се местят. Една топла вечер в началото на лятото те седяха на оградата и гледаха как расте тревата, когато Торхале внезапно сложи ръка на рамото на сина си и го попита дали е видял коня на Айнар сред групата на Вигастюр. Гест каза, че не е. Значи и него са убили, каза Торхале. Беше упорит кон. Гест каза, че конят не го интересува, но се сети за Айнар. Хрумна му, че всеки път, когато мисли за него, той сякаш отново умира. Видя пред очите си убийството толкова ясно, че просто трябваше да изрече една от кведите на Енар. Баща му каза, че винаги се е чудил как може да помни всички тези думи. Самият той не помнал дори лицето на собствения си баща. Но го каза така, сякаш подчертаваше нещо предрешено. Нещо, което е казвано и подчертавано толкова пъти, че почти е загубило значението си. Забелязали младия мъж, който яздаше до Стюр? Попита той. Този, който нищо не каза и не участва в представлението. Гест кимна. Това е най-малкият му син, Унунт. Помниш ли как изглежда? Гест подробно описа младия мъж, пишното му облекло, сброята на коня и оръжията разтейтало служението. Спомена също така русите кадрици, които падали на слабите му рамене, само за възрастта не беше сигурен. Торхале се усмихна. Само да можеше всичко това да се използва за нещо. Измърмори той и добави, че този онунд бил смятан за по-умен, по-спокоен и по-здържан от братята си и че именно по тази причина вероятно той щял да наследи властта и земите на баща си. Вига Стюр бил човек, когато всички подценявали, дори тези, които внимавали да не го правят. Но на мен ми изглеждаше единствено вял и отпуснат. Торхале продължи да преценява Онунт. Ти как смяташ? Той гледаше ослаук, каза гест. Торхале се замисли. Беше добър кон, промърмори той. Стюр и хората му дойдоха в Юрва цели три пъти през това първо лято. Всеки път прекарваха по една нощ ядяха и пиеха това, което Тордис слагаше на масата, без да се оплакват и пускаха конете си да пасат по ливадата. И всеки път Гест виждаше как Онунд гледа Ослаук, а тя се прави, че не забелязва или си намира работа на полето и се връща чак, когато са си тръгнали. След това няколко месеца ги нямаше. Но една дъждовна есен на вечер се появиха отново, без предупреждение, като привидения, бяха над 40 човека. И докато седяха до огнището и вечеряха, Стюр изведнъж започна да се оплаква от храната. Когато никой не му отговори, започна несправедливо да обвинява Торхале, че бил клал незаконно овце на север в долината. Торхале се изправи и започна да протестира, а Торди сказа на главатаря, че е жалък лидер на пропаднала шайка. Стюр ги изгледа сякаш му беше забавно. След това се обърна и промърмори смирено, че ушите му вече не чуват добре, че започва да остарява. Но след като си тръгна на другата сутрин, Торхале дръпна гест на страна и му каза, че главатарят само си търсил повод и вече го имал, така че вероятно би било най-добре все пак да напуснат стопанството по някое време тази година. Тордис също започна да проявява нетърпение. Когато нямаше никой наоколо, тя разказваше на децата, как всъщност никога не се чувствала добре в Йорва, че стопанството било мрачно и изолирано, така далеч от роднините в Бургарфьорд, сякаш ставало въпрос за друга страна, земята била бедна и сива като пясък, мястото – голо и незащитено, а описанието на цялата тази мизерия караше бузите й да порозовеят, а устните й да се разтеглят в далечна усмивка. Гест не харесваше тези приказки, напомняха му името, и славата на Вигастюр. Та нали дядото на Торхале купил тази земя, защото плодородните кътчета на Исландия вече били заети. Когато пристигнал, той разчистил каманаците и построил стопанството, а след това синът му и Торхале с много труд добавили към него ливада след ливада, построили нови къщи и вдигнали огради, освен това намерили и препитание, една барака на брега, в нея съхранявали такъмите и двери барски лодки които, ако се съдеше по всичко, щяха да бъдат поверени на гест в момента, в който дребното му тяло се превърнаше в това на мъж. Но дългите и сънливи зимни нощи заглушиха плановете по преместването. Имаше достатъчно храна за хора и животни, никой не ги безпокоеше, освен най-близките съседи. Къщите стояха стабилни като скали по време на бурите, когато наоколо не беше тихо и синьо, както винаги, защото през зимата и реката спеше и единственото, което можеше да се чуе, беше далечният иромон под леда, като мелодията на северното сияние или на едно лято, което още не се е изчерпало напълно. Така че, когато лебедите донесоха на крилете си светлината и реката наново поде гръмкия си поход към морето, Гест беше забравил напълно за Вига Стюр и несигурните планове по преместването. Той коленичеше в обора и маркираше новородените агнета с ножа си. Както го беше учил баща му, изрязваше дъмгата на Йорва върху крайчетата на тънките и прозрачни като листа уши и даваше на някой от агнетата имена. Той подскочи, когато баща му коленичи него и прошепна, че остават само няколко седмици, преди да изоставят стопанството. А това трябва да се случи, докато Стюр е на алтинга. Но продължи баща му, понеже нямаме достатъчно коне, ще трябва да направим два курса. Два курса, повтори той. И това беше всичко, което каза. Плюс строгата заповед Гест, да не издава нищо на никого, сякаш бяха обградени от вражески уши, а не от стадо блеещи агнета. Гест кимна, но все пак разказа всичко на Ослаук, а тя го изгледа и попита, още ли не се е научил да пази тайна. Откъде знаеш? Попита той. Татко каза същото и на мен, а ето че ти се издаде пръв. Гест се замисли. Но нали казах само на теб, каза той. Откъде мога да съм сигурна? Едва на сутринта, когато всичко беше готово, Торхале реши Таят Ингялт да тръгне с него на първия курс и да натоварят всички коне. След това, след два-три дена, трябваше да се върнат и да вземат останалите, семейството, слугите и животните. Гест и ослалк бяха седнали на слънце на двора и видяха, как баща им се метна на коня. През последната година Гест беше пораснал немного, но стигаше да продължат да се надяват. Сега видя, как баща му се наведе и прошепна нещо в ухото на майка му. Тя беше впила ръка в гривата на коня, сякаш за да го задържи. Беше с гръб към децата и те не можеха нито да чуят за какво си говорят, нито да видят как изглеждат лицата им. Торхале се изправи и се загледа в тях. Гест беше седнал на една купчина пръст, покрита с прораснала трева, която баща му беше натрупал, за да има на какво да стъпи, като се качва на кон. Усети, че той иска да му каже нещо. Внезапно се изправи и застана на купчината. Стана висок, колкото ослалк. Баща му се усмихна. Гест вдигна ръце и стана още по-висок. Баща му се усмихна по-широко, кимна им, пришпори коня и поведе групата, но не към равнините, а надолу към реката и брода, след това по подножието на Сварфхолсмюла към долината Храундъл, по така наречения път Скартхейт, който беше подълъг, но щеше да ги опази от многото любопитни очи. Гест забеляза, че майка му не се върна, след като мъжете заминаха, а отиде и седна до оградата да чисти слама. След това чу Слаук да плаче. Тогава гест беше на 10 години, а ослаук на 12. Едва след две седмици в Йорва пристигнаха ездачи, трима мъже, и то не тези, които очакваха, а главатарят Торштайн Гисласон от голямото стопанство Бьовбургър Фьорд и 16 годишният му син Гонар заедно с някакъв мъж, когото никога не бяха виждали. Торштайн беше богат и могъщ и хората го знаеха като мъдър човек, който обича мира. Беше женен за най-голямата сестра на Тордис, Хелга, и именно той беше обещал да им помогне да се устроят на новото място. Сега той слезе сериозен от коня, поздрави всички, които бяха излезли да го посрещнат, обърна се към непознатия мъж, когато беше довел, и каза високо: Този мъж е Стайнер Стайнсун и от моите хора. Той има да ви разкаже нещо. Тордис пребледня, тя извика на гест да отведе конете и се свлече на тревата. Торштайн ни подаде ръка. Заведе я в къщата и седна на обичайното си място на масата. Веднага, щом Гест се върна, той каза, че Стайнер живее в едно малко стопанство в долината Скорадал, разположена в планините, които отделят Бургарфьорд от южните равнини. Преди няколко дни на вратата му почукал техният рата Ингиалт, който бил страшно изплашен, той бил тръгнал пеша на юг към Вик с надеждата да напусне страната. Торштайн млъкна веднага, след като изрецитира това встъпление, и погледна под камващо селени на Стайнер, който изтена тихо, преди да събере сили за разказа си, ратаят му казал за преместването им. Как по пътя си видели група ездачи в долината Храундал, била групата на Вигастюр, как заспорили какво трябва да се направи. Ингиалт искал да обърнат и да се върнат в Йорва, но Турхале не смятал, че е направил нещо лошо, нали бил свободен селянин и можел да прави каквото си иска. Тогава Ингиалт предложил поне той сам да се върне, да повика помощ. Торхале се съгласил. Едва след няколко дни Ингиалт разбрал за края на историята. Торхале бил поздравил Стюр учтиво, дори бил изказал очудването си, че го среща в планините по това време, когато се провежда алтингът. Стюр казал, че точно това било намерението му – да се срещне с Торхале тук, казал също така, че според него е дал ясно да се разбере, че няма да приеме селените да напускат района по собствено желание. След това заповядал на хората си да нападнат Торхале, който бързо скочил от коня и се качил на една скала. Там се отбранявал така добре с мече си, че мъжете започнали да укоряват Стюр, че само седи и гледа. Торхале бил вече уморен и тежко ранен и на Стюр не му оставало нищо друго, освен да забие брадвата си в него. Погребали трупа на място, взели със себе си всички конеи по къшнина и след това отишли на Алтинга. Но този път Стюр не поел отговорност за убийството, както в случая Сейнар. Торштайн Гисласун беше облечен в дълго синьо пълто. На кръста му висеше кожена кисия с пришита върху нея английска сребърна монета, сечена при крала Далрот и дадена като данък на викингите. Докато спътникът му говореше, Тордис седеше и си играеше с тази кесийка. Ослаук държеше главата си в ръце, така че косата й покриваше лицето, а гест, който беше оставил вратата отворена, наблюдаваше внимателно стайнер на светлината, която падаше върху притеснените му черти. Торштайн простена и попита със смях да не би Тордис да иска да го ограби. Тя хвърли кесията, сякаш се бе опарила и погледна децата с празен поглед. Главатарят каза, че според него Ингиалт трябва да е чул всичко това от някой от хората на Стюр, защото няма как да е видял нападението със собствените си очи. Освен ако той още от самото начало не е бил от хората на Стюр, продължи той тихо. В това стопанство и преди е имало предателства, нали? Когато беше убита Инар. Звучеше като някакъв въпрос. Но нито Тордис, нито децата намериха какво да отговорят. Те не познаваха Ингиалт като предател, макар да работеше при тях едва от година и нещо и да нямаше репутацията на дружелюбен и особено бъбрив човек. Стайнер взе думата отново и разказа как Ингиалт бил изчезнал от стопанството му, когато се събудил на другата сутрин. От тогава никой не го бил виждал но бил изрязал кръст в стената на стаята, в която спал и може би го е направил, защото е имало причина да помоли Христос за прошка. Отново нямаше кой да отговори. Тогава Стайнер и сумтя така, че гест потрепери и каза, че самият той е ревностен привърженик на старите богове и за това веднага бил махнал кръста. Най-накрая Тордис проговори и рече, че никой Фьорва не бил чувал Ингялд да е приел новата вяра. Защо не се е върнал обратно, та нали никой не го е подозирал и къде изобщо се е дянал? Гест не отместваше очи от лицето на Стейнар. Последните две седмици му се бяха сторили по-дълги от целия му досегашен живот. Тордис седеше по цели дни заключена в спалнята, още от деня, в който Торхале замина, само Ослалг говореше с нея, когато и носеше храна. «Какво прави тя?» – попита Гест. «Тъче», но тя не правеше кой знае какво, играеше си с широките колкото един пръст ленти, които беше сплитала в косата на Ослаук, когато беше по-малка и не можеше сама да го прави. И не искаше да каже за какво мисли. Гест пък постоянно беше на полето при своето колело. И докато къщата не се мяркаше пред очите му, всичко беше така сякаш баща му в най-добро здраве пътуваше към Бургарфиорд. седи си на коня, с онази усмивка, с която тръгна от Йорва, около безшумните копита прахта танцува като изкрящо злато. Той отмята глава, за да се наслади на слънчевите лъчи и на лекия бриз и не забелязва как морето го залива, не вижда как коварните реки поглъщат коня му и го повличат не в дълбините си, а напред. Защото Торхале се носи като кораб, в черепа му не е забита брадва, а над него летят ято лебеди и един черен ястреб който тегне над тази загадъчна картина като някакъв знак. Гест току-що беше излязъл от стаята, когато някой извика името му. Беше Гонар едно весело, живо момче, клющево като чапла и твърде високо за възрастта си. Сега смрачна физиономия попита дали братовчет му иска да се махне от йорва. Гест го погледна очудено, извади ножа си и започна да дял като чилка. Не знам, отговори той. Стайнар казва истината. Каза Гонар след малко и седна до него. Баща ми ходи от тях и видя мястото, където е бил кръстът. Не е трудно да се изреже нещо върху дървена греда, каза Гест и стърготините се посипаха по ръцете му. Гонар изчака малко. Много свидетели са видели, че Ингиалт е бил там, каза той. Стайнер действително казва истината. Защо тогава Ингиалт не се е върнал, Нали е трябвало да повика помощ? Било го е страх. Преди да разбере какво е станало, Гонар се замисли. Ти си много зрял за възрастта си, каза той. Не, не знам, но съм сигурен, че ако Ингиалт не е бил убит от Стюр, то Торштайн, баща ми, ще го убие, ако въобще е жив, а мисля, че не е. Настъпи мълчание. Не вярвам на никое от тези неща, каза Гест. Ингиалт беше наш приятел, той не е предал нито Айнар, нито баща ми и изобщо. Няма да знаем дали Стюр го е убил, преди самият той да признае. Той хвърли точилото в огъня, пъхна ножа обратно в канията и тръгна нагоре по долината, седна между могилите до потока и се загледа в колелото, седя така, докато Ослаук не дойде да го прибере, вече беше настъпила светлата сребриста нощ. Плакал ли си? Попита тя. Не съм, каза той, но ти си. Тя млъкна и седна до него. Ти не си виновен, каза тя. За какво? попита той. Въпреки, че Ингиалт беше дълго време с нас, никой не знаеше откъде е дошъл. Гест се замисли. Той се появи след убийството на Айнар, каза той. Не, отвърна тя. Дойде малко преди това. Те се спогледаха и разбраха, че никой от тях не помни. Торштайн изпрати дозина мъже в долината Хрундал. Те намериха Торхале, Раните му на пръв поглед съвпадаха с това, което Стайнер твърдеше, че му е разказал Ингялт. Извикаха свидетели, които да потвърдят това, след което закараха трупа в Йорва. Там го погребаха редом с предците му на едно възвишение по посока на пясъчните равнини. Същата вечер Гест Постави кръст на гроба. Тордис го попита за какво е това. Той отговори, че е от дърво, сякаш това беше обяснение. Каза, че бил изрязал нещо върху него. Тордис се приближи, за да види рисунката. Отново беше същата онази плетеница, която Торхаля наричаше змийско кълбо. Тя се увиваше около малък кръст, който отблизо се оказваше, че прилича на растение на някакво цвете. Тя поклати глава и повтори, че Йорва е проклето място, където е загубила пет от децата си, където е загубила мъжа и живота си. Скоро щяла да загуби и Гест, и Ослаук, и от тях нямало да остане и следа, независимо колко кръста той забива в голия каманак. Гест искаше да я попита, защо тогава не прие предложението на Торштайн да се преместят в Бургарфьорд, но тя вече му беше обърнала гръб и бе поела бавно обратно нагоре към къщата. Изведнъж обаче се обърна и се втренчи в него. Гест разбра, че иска да види дали плаче и за това реши да не го прави. След малко тя наведе поглед, върна се при него и сложи ръка на рамото му. Промърмори, че кръстът е хубав, прекалено хубав, добави със същия фалшив тон, с който онзи път похвали орловата глава. Същата нощ Гест стана и отново махна кръста, разби го в една скала и хвърли парчетата в реката. Ей, сега ще ида и ще направя на пух и прах и колелото, помисли си, веднъж за винаги. Но не го стори. Не можеше да извърши две злини за една нощ. Торштайн и другите главатари в Бургарфиорд обсъждаха известно време дали да заведат дело срещу стюр на Алтинга но той само и сумтя в отговор на тази измишлетина. Да не би да вали всеки път, когато небето се смръщи, така каза мъжът, който имаше толкова много и толкова могъщи приятели, че изобщо не го интересуваше какво е времето. Сред тях беше и Снори Годи от Хелгафел, най-хитрият и неразгадаем мъж в цяла Исландия. Стюр беше негов тъст, а този, който има на своя страна Снори Годи, няма от какво да се страхува. Така че делото за смъртта на Торхале никога не бе заведено и ратаят Ингиалт никога не се появи отново. Беше погълнат от планините или от морето, или пък убит от Вигастюр след предателството си. А гест си мислеше, че Форсете Богът на мира и справедливостта явно също се е изпарил. Но в разгара на лятото Торштайн намери един селянин на име Торлейк, който да се засели в Йорва за да се погрижи за разбитото семейство. Торлейк идваше от малък род и бедна земя и притежаваше малко или почти нищо, но за сметка на това беше не по-малко изкусен за неячия от Вьолунд и освен това преливаше от енергия и добро настроение, което в началото сякаш не беше на мястото си в измъченото стопанство. Тордис се отнасяше към него така, както се бе отнасяла към Айнар на времето, като към лоша миризма, въпреки че Торлейк успя през тези години през които управляваше Йорва, да увеличи стадата, да доразчисти земята. Нещо, което Торхаля не беше успял да свърши. Не се отказа и отриболова заедно с Гест и Ратайте, спечели уважението на повечето от тях и не се притесняваше много от. Това, че Гест в началото бе раздразнителен и затворен, и не искаше да има нищо общо с него. При Тордис нещата бяха много по-зле. На есен тя се разболя сериозно а по коля да легна на легло, за да не се изправи никога вече, ядеше малко, говореше несвързано и злобно и слабееше все повече и повече с настъпването на зимата. Торлейк беше християнин, покръстен едва преди няколко години, през онова лято, когато Алтингът реши да въведе християнството в страната. И сега не се умори да нарежда, че Тордис трябва да потърси сила при Бог, и да не се оставя да бъде въвлечена в мрака на този земен свят. Няма бог, каза Тордис. Има само хора. След това каза, че щом мъжът и не е успял да напусне жив това проклето стопанство, значи и тя няма да може и ще умре тук. Сега Фьорва имаше петима ратай и две възрастни жени, които Торлайк беше довел със себе си, неговите сестри. Те вършеха работата, за която преди се грижеше Тордис но без да се месят в управлението на стопанството. През пролета Тордис даде ключовете на Ослаук и каза, че от сега нататък тя поема отговорността, ако има нужда от помощ, може да се обърне към Торлейк, той е добър човек. Или можеш да говориш с Гест. Гест, каза Ослаук. Но той е само дете. Не, каза Тордис. Гест е силен. Той е много по-силен от всички нас. Три дена по-късно тя умря, според някой просто защото много го искаше. Беше излязла рано сутринта и беше легнала на тревата до реката. Там нямаше скреж. В небето летяха лебеди. Погребаха я до Турхале и както хората, които я съжаляваха, така и тези, които смятаха, че тя бе видяла проклятия в орловата глава на Гест, сега тихо обсъждаха колко прави са се оказали в предсказанията си. Гест изпадна в някаква ледена дрямка след това. Видя как блатата в долината са покрити с бяло одеяло и си помисли, че това е сняг. Той нагази в този сняг и откри, че всъщност е някаква материя, лека като перце, която се повдигаше и отпускаше на вятъра и покриваше лицето на майка му така, че то се очертаваше отдолу и светеше като живо. Завладя го плач, който напомняше морето. А когато по-късно в живота му се наложеше да разказва за детството си, той нямаше да може да си спомни нищо за тези години, за времето, когато Торлейк живееше в Йорва. Беше престанал да прави гримаси и хората счетоха това за добър знак. Но също така престана да говори и хората сметнаха това за лош знак. Той кимаше или клатеше глава и издаваше кратки звуци, които изразяваха презрение или гняв и изобщо не му пукаше, когато ослалк му се караше. Освен това спря да се занимава с дърворезба, сякаш изкуството изчезна заедно с речта и постоянно му се привиждаше майка му, как седи в единия ъгъл на къщата за готвене и се занимава с нещо, нещо, което крие от децата си и си наника тихо. Докато гест беше малък, тя слагаше ръка на главата му когато порасна малко, тя я премести на рамото му, а докато лежеше и умираше, тя почиваше на коляното му. Гест щеше винаги да помни тази ръка. По-късно щеше да разказва за нея, за тънките линии, сухожилия и мускули, за кривите бледорозови ногти и за малките белези, които изпъкваха под кафявата кожа, която винаги беше топла. Но имаше нещо, което щеше да си спомня още по-добре, и това бяха думите на Ослалк. Ти си силен! Мама каза така. Или? Сега сме само ние двамата. Тя повтаряше това всеки път, когато той се опитваше да се измъкне от работа или да се скрие в някой сън. Три изречения, които имаха приблизително еднакво въздействие върху него, успяваха да му отнемат покоя и да го държат буден като насекоми в мрака. Някъде година след пристигането на Торлейк Вигастюр се появи отново и поиска както обикновено храна и подслон за хората си. Торлейк не можеше да управлява стопанството, без да се нагърби и със задълженията, които му тежаха. Той както обикновено не се посвени да каже какво мисли, че е дребнаво и безчестно такъв могъщ главатар като Стюр да се отнася по такъв начин с едно вече разбито семейство. Но Стюр само махна с ръка, яде, пи, спа и изчезна отново. Същото се повтори още три пъти през зимата и пролета. След това минаха цели две години, преди да го видят отново. И този път беше есен, мокра и студена. И Стюр беше тръгнал на юг към Ферябаке, за да разреши някакъв спор за коне между двама от своите селени. С него беше отново най-малкият му син Онунд, който изглеждаше много по-силен и беше облечен още по крещящо отколкото гест си го спомняше. Онунд беше с пет години по-голям от гест и се обличаше като кралска особа. Той флиртуваше безсрамно с ослаук, която продължаваше да се държи с него така, сякаш не съществува и се разпореждаше все едно, всичко му принадлежи. Стюр, от друга страна, продължаваше да носи скромната си, кафява дреха и най-обикновени оръжия, къс меч и брадва без абсолютно никаква украса. Торлейк използва възможността за пореден път да повдигне въпроса за изплащането на кръвнина на децата. Ослаук скоро щяла да навърши възраст за женене, а нямала никаква зестра, а още по-належащо било да се обоздае гест, който ставал все по-неконтролируем, странен и агресивен с всяка изминала година. Гест, който както обикновено, когато Стюр беше в стопанството, спеше при животните в обора, сега беше доведен при главатаря, който внимателно го разгледа, видя, че изобщо не е пораснал и въобще има жалък вид. Накрая го попита: С какво се занимаваш, момче? Гест не отговори. Той стоеше и примижал, се вглеждаше в тези черни, живи и блестящи очи които не можеше да възприеме нито като подигравателни, нито като дружелюбни. Торлейк се намеси и каза, че на момчето за сега е поверено да реже торф и че е много добър в това. Както и във всичко останало, добави той. Резач на торф, каза Стюр, замислено и го повтори още няколко пъти, преди да погледне Торлейк и да каже, че май нито той, нито другите имат основания да се страхуват от този дребосък. Но ако толкова настояваш, мога да му дам една сива овца, тя не харесва Бернархавн, пък и не дава вълна. Справедливо и разумно ще е той да я получи като кръвнина. Но това ще е всичко, което ще види от мен. Синът му се засмя с дрезга в глас. Някои от мъжете също забоботиха доволни. Но лицето на Гест остана безизразно и продължи да бъде такова, когато Торлейк скочи за поредния обречен опит да вразуми главатаря. Гест само обърна гръб на групата и излезе. Спокойно, но не се върна в обора, а продължи към полето, където намери ослаук до потока. Те седнаха един до друг и се загледаха в колелото. По него имаше лед, невидима коричка, която бавно се издигаше, за да падне след това обратно като звънтящо стъкло. Договориха се, че ще трябва да го приберат за зимата. Ослаук попита дали Гест си спомня една от историите на баща им за Тюр, бога на войната и справедливостта, за правото на по-силния и той каза, че помни. Но Ослаук не знаеше историята и той трябваше постоянно да я поправя, докато не се появи тревожното усещане, че тя си измисля нарочно, за да го остави да я поправя, както когато искаше да му попречи да заспи или да го накара да свърши нещо, така че той повтори, че историите са свършили. Трябваше да внесат колелото, преди ледът да го щупи. Заедно го занесоха в обора и го закачиха под покрива, като инструмент, който се ползва само през лятото предмет, който се събужда от сън с долитането на лебедите и тогава изглежда непознат и близък едновременно, защото не са го виждали толкова отдавна, че са забравили, че го помнят. След това легнаха да спят заедно с животните. Но скоро ги събуди усещането, че някой стои до тях и ги гледа, беше майка им. Какво има? попита Ослаук. Само исках да ви видя, каза тя и се усмихна, както се усмихваше преди на света да се появи Ейнар и да го преобърне. Топло ли ви е под завивката? Да, отговориха те и направиха място да легне между тях. На другата сутрин Стюр и хората му продължиха пътя си а вечерта, когато трябваше да минат отново през Йорва, Гест седеше, както обикновено на хълма с овцете. Отново държеше в ръцете си ножа, който от няколко години не бе докосвал. Сега старателно го беше наточил и усещаше отново, как от дръжката строеше топлина и се предаваше на дланта му, а от дланта му – обратно в дръжката. Сега изрязваше рибешка глава на края на дръжката на една брадва. Тогава изведнъж видя кръв върху светлото дърво. Погледна ръцете си, но не намери рана. Въпреки това, кръвта продължаваше да тече от окото на рибата и капаше върху мокрия сняг. Той изрецитира една виса, която мислеше, че е забравил. Стана и слезе в стопанството. Там намери ослалк в къщата за готвене и й показа дръжката. Попита я какво може да означава тази кръв. Тя го погледна и се усмихна. Говориш глупости, каза тя и издърпа дръжката, завъртя я е и се очуди. Тук няма нищо. Аз виждам кръв, каза гест. Да не би пак да си сънувал, попита тя. Сънувам само това, което вече е станало, каза гест. Татко и Ейнар. Това, което се е случило два пъти, може да се случи отново. Ослаок седна, а Гест остана прав и си помисли, че за всичките тези години тя се е превърнала в жена и започва да прилича на майка им под бялата си ленена кърпа. Ослаок стана и с една нова усмивка каза, че се задават големи събития. «Знаеш ли какво трябва да направиш?» Попита го тя. Гест кимна, монтира острието на брадвата и заби малко клинче, докато очите на Ослаок следяха ръцете му. Внезапно видяха група ездачи долу при Брода. Стюр и хората му се връщаха. Беше късна есен, бреговете на река Хитаро вече бяха замръзнали, но реката течеше свободна в средата на коритото си. Само конят на Стюр беше подкован за зимата, докато другите се парзаляха по леда и трябваше да газят, да плуват и да си пробиват път напред. И конете, и хората бяха подгизнали, когато пристигнаха в стопанството. Ето, че става така, както си го представях. Прошепна Ослалк, стана и тръгна към задната врата. Торлейк прие гостите, както винаги с дружелюбна усмивка, заповяда да се запали огнището в голямата зала и каза на Ослалк и на сестрите си да вземат дрехите и да ги изсушат в кухнята. Докато се събличаха, мъжете тракаха с зъби и проклинаха. Ослалк събра всички дрехи на голяма купчина изнесе ги в къщата за готвене, хвърли ги в няколко казана, изля отгоре им няколко ведра с вода и ги изнесе навън на студа. Гостите получиха одеяла, кожи и храна, но след време, когато се развеселиха, много от тях започнаха да се оплакват, че Торлейк се скъпи за дървата. В началото той се престори, че не чува. Но понеже упреците продължиха, гест стана и предложи да донесе още дърва. Той излезе и събра на ръч мокри клони, внесе ги и ги хвърли в огъня. В залата веднага притъмня и въздухът се изпълни с дим и сажди. Гест се шмугна зад вътрешната стена, където беше спала Инар. промъкна се зад стола на стюр, откъдето почти можеше да види тила му над облегалката. Но изведнъж сърцето му спря да бие. Неясни образи се препъваха наоколо в димния мрак, бели, полуголи тела, Чуваше се несигурен смях, кашляне и ругътни. Но Стюр седеше спокойно и сякаш се забавляваше. Сърцето на Гест не помръдваше. Виждаше светлия череп и плетеницата от тъмни вени там, където свършваше посребрената коса. И тогава сърцето му заби отново. Той замахна с все сила и спищя, когато кръвта опръска лицето му и се запрепъва към задната врата, без да изпуска брадвата от ръката си. Когато излезе откри, че не зрението си беше изгубил, а светлината. Стюр се свлече бавно в димящото огнище и остана да лежи там, само синът му проумя какво е станало, той извади баща си от пламъците, прегледа изгореното му лице и така се развика да намерят убиеца, че чак гест отвън го чу, но тогава той вече се беше преоблякал в дрехите, които Ослаук му беше приготвила Сложи си шипове на подметките и се затича към реката, прескочи е с един скок там, където течението беше най-тясно, застана от другата страна да гледа преследвачите си, които се парзаляха по леда надолу след него, все така полуголи. Онунт, синът на главатаря, беше най-отпред, бос и с меч в ръка. Той също искаше да скочи, но се спря като видя бушуващата вода. След това видя, че Гест има обувки с шипове и освен това размахва брадва. Не бях аз! извика Гест, направи гримаса и се засмя. Не бях аз! Не бях аз! Онунт нямаше къде да отиде, ледът изгаряше стъпалата му. Гест го чуваше как проклина и виждаше как клати глава като побесняло куче. После му обърна гръб и се остави мракът да го погълне. Гест заобиколи могъщата планина, сварха усмюла, изкачи се от другата и страна, чак догоре и оттам можеше да види Йорва, където Ослоук беше запалила факла и я беше оставила навън на снега в знак, че е добре. Но там горе до небето Гест усети, че тялото му вече е. Изразходвало всичките си сили, които щяха да му трябват да продължи. Той се намираше в средата на огромна пустош. Гест все така стискаше брадвата в ръката си. Сега я видя и разхлаби хватката си. Преметна я през рамо, и когато понечи да тръгне надолу, забеляза, че Сварфхолсмюла е много по-висока от всички останали планини в Исландия, от вулканите и ледниците. Той можеше да надникне във всички къщи направо през заснежените им покриви, сякаш бяха съборени от някаква могъща ръка, която искаше да покаже очевидното на този, който се съмнява, да покаже обикновените хора, които спят в топлите си спални, деца и съпрузи, роби и главатари зави му се свят, а когато неусетно се оказа на дъното на долината Храундъл, където бурята го застигна с всичка сила, светлината не дойде, той чакаше идването на деня, който така и не се появи, затова легна в една пряспа, покри се с сняг и изчезна. Но беше легнал върху брадвата и се събуди от болки в гърба. Той се измъкна и дневната светлина го заслепи, макар че денят бе към края си, а вятърът, все така неумолим. Но все пак можеше да вижда и да продължи на изток. Вървеше по пътя, който баща му беше използвал при преместването и дори успя да се стопли от движението. Сега гладът беше това, което го държеше буден. Отново се стъмни и той трябваше да потърси укритие. Прекара още една нощ под бялото одеяло, но и този път се измъкна и тръгна. Ориентирайки се по старите разкази и по умълчаните лица на планините. Едва на следващата вечер стигна едно стопанство, реши, че е Мелюр в Бургарфиорд, едно бедно и изолирано парче земя в покрайнините на селището. Но именно тук живееше една роднина на майка му Гунхилд, заедно с мъжа си Халдур. Размахвайки брадвата, гест си проправи път през сбития сняк около къщата, докато острието не срещна външната врата. Мислеше си, че иска бели нощи, не лед, иска светлината, която носят лебедите, а не далечните гласове, които го питат кой е всъщност. Всичко това мина през главата му, докато се свличаше на отъпкания пръстен пот, посрещнат от друга светлина. Топлината не идваше от слънцето, а от едно огнище. Той беше легнал на твърда, дървена пейка и се взираше в пламъците, от косата и дрехите му капеше вода и съскаше, щом срещнаше на горещените камъни. Срещу него седеше някакво прегърбено същество и го гледаше мрачно изпод гъстите си вежди. Беше Халдур, а Гунхилд, която Гест разпозна, стоеше зад него с кръстила ръце с предпазлива усмивка на сивото си и уморено лице. Гест се представи и забеляза, че бузата му лежи върху някаква груба кожа, след това видя, че на масата има храна, тялото му се тресеше, но беше сухо, косата му, кожата, дрехите бяха сухи, но ръцете му горяха. Той ги повдигна, сви и разтвори глани, както се завързва и отваря чувал, изправи се, седна и започна бавно да яде. Ако си торгист Турхаласон, каза Халдур, какво правиш тогава тук без конни в такова време? Гест дъвчеше и не отговори. Вместо това се обърна към Гунхилд и и благодари. Аз убих ви гастюр Тор Гримсон, каза той. И сега бягам от снори годи. Едрият мъж се изправи и успя да имитира усмивка, преди да изстреля някакъв въпрос по посока на жена си, която поклати глава и се приближи към тях с сериозно лице. Тя беше по-възрастна от мъжа си, косата и лицето й бяха посивели, но тялото й беше едро и силно, дланите, широки и груби, седна и му каза. Това са големи новини. Гест разказа за убийствата на Айнар и Торхале, за които те бяха чували, и за отмъщението срещу Вига Стюр, за бягството през планината или поне за малкото, което си спомняше от него. Халдур отначало възнегодува, но след това се взе в ръце и каза решително. Едно джудже казва, че е убило Вига Стюр. Или лъже, а това означава, че е луд – или казва истината, значи пак е луд. И в двата случая не го искам тук. Гест продължи да се храни. Гунхилт измърмори, че Халдор не винаги мисли това, което казва. Той я е изгони от стаята и искаше да се нахвърли и върху госта, но нещо го спря. Гест си помисли, че среща това за първи път. Уважението, което поражда страхът, и каза сухо. На мен ми се струва, че този път казва именно това, което мисли. Той събра оръжията, издърпа връхната си дреха, която се сушеше над огнището, навлече я през глава и си завърза обувките, докато съпрузите се караха високо зад гърба му. На излизане чу удари и... Викове! Но тези звуци потънаха в снега, който бързо го затрупа като черна вълна. Все още беше нощ, или пък вече нова – Гест беше изгубил времето. Вятърът беше отслабнал, но продължаваше да навява сняг. Гест потрепери, обърна премрежен поглед към равнините на изток и тръгна в посоката, която мислеше, че ще го отведе в Бьо, стопанството на Вуйчо Мотор Штайнгисласун. Но не беше стигнал подалеч от оградата, когато чу, че някой го вика. Гунхилт мъкнаше след него една турба можеш да вземеш един от нашите коне. Каза тя за Пахтяно, а снегът изкреше в косата й. Тя го заведе в конюшнята и извика при себе си най-здравия жребец, хвърли отгоре му покривало, а на гест протегна турбата. Гест склони глава до грубата шия на животното и усети под снежните кристали пулсираща топлина. След това благодари на Гунхилд. Но не дей да ходиш при Торштейн, каза тя, докато той се мяташе на коня. Осигури си първо подкрепа извън нашия род. Тогава той няма да може да ти откаже. Иди при люге, черния от гилзбаке. Той е вторият по сила главатар тук и е много по-голям мъж от некадърника, за който аз се омъжих. Гест благодари още веднъж и тръгна в посоката, която тя му показа. Цялата долина беше покрита с дълбок сняг. Нарасъмване слезе от коня и походи малко пеша, за да се стопли, след това отново го яхна. Но студът ставаше все по-силен. Той заспа и се събуди, когато животното спря. Вече не валеше и вятърът беше отихнал, но беше още по-студено. Видя къщи и някакви разпръснати светлинки бяха стопанства. Тук трябваше да се намира и гилзбаке. Гест не беше виждал и Люге и не знаеше за него нищо, освен, че е бил доста необоздан като млад, постепенно натрупал пари и влияние, да не говорим за синове. Най-малкият от тях се казвал Гунлук, наричен змийския език като дядо си и бил вече прочуд войн. Сега! Обаче Гест се сети и за това, че Илюге е приятел на Снори Годи и му хрумна, че може би Гунхилд му е устроила клопка. Той обиколи стопанството, видя някакъв силует да пробягва между къщите и помоли да извикат главатаря и Люге се появи на вратата, примижа докато не фокусира ездача и го попита кой е. Гест приближи коня няколко стъпки напред, но не слезе. Студено е, каза той. Защо тогава ме накара да изляза? Ратайте ми ще те настанят и ще ти дадат храна, ако това е което ти трябва. И сега Гест не слезе от коня. И Люге се обърна и искаше да влезе, но премисли и попита. Трябва ли ти нещо друго от мен? Той беше леко облечен, дрехата му беше без ръкави, а краката – голи обути в открити кожени обувки. На слабата светлина, процеждаща се от вратата, Гест видя няколко белега, увити като въжета по силните му ръце. Мъжът беше почти на 60, но изглеждаше много по-млад, макар че гъстата коса, която му дала на времето прозвището беше опадала и черепът му лъщеше под топящите се снежни парцали. Но брадата продължаваше да е черна, и имаше само няколко стоманено сиви кичура, които напомняха реки. И понеже гест продължаваше да не отговаря, той се отмести на страна, така че да се освети лицето на госта. «Но ти си само дете», каза той. «Аз съм приятел на Снори Годи», каза гест. «Тогава не си мой приятел», отговори Илюге. «Тогава и аз не съм приятел на Снори, каза Гест. Тук всеки получава отговорите, които очаква, каза Илюге. Не вярвам, продължи Гест, свали шапката си, каза кой и защо е дошъл. А лицето на главатаря ставаше все по-скептично. Гест изрече една вийса, която беше измислил този ден. И на лицето на стареца се прокрадна усмивка. Гест реши, че това е моментът да помоли за помощ, но Илюге се направи, че не го чува. Този кон трябва да се убие, каза той трезво, хвана жребеца за главата и я разтърси така, че замръзналата пяна, която висеше от гривата и муцуната му се напука. Без да дочака отговор, той се обърна и вика, докато двама, също така леко облечени мъже, не излязоха от къщата. Тях помоли да отведат коня. Гест слезе от него, без да протестира. Когато те се скриха, на гест му се стори, че вижда още една усмивка на лицето на главатаря. Сега си вече без кон, позасмя се и люги, което май означава, че ще трябва да ти дам друг, за да се отърва от теб, нали? Гест кимна и нагази в снега. Този разговор започваше да го изнервя. Още не си беше изяснил кой на кого е приятел, а главатарят май нямаше намерение да го покани вътре. Него студът сякаш не го притесняваше. Защото помоли Гест да му разкаже историята си още веднъж. На Гест му се стори, че старецът се забавлява докато го слуша. Поиска да чуе и вийсата още веднъж и намекна нещо за това, че Кенингите не били съвсем сполучливи, ако е целял да представи убийството на най-големия престъпник в Исландия по такъв начин, че и на Гест и на Вига Стюр да бъде отдадено дължимото уважение. Тогава Илюге внезапно хвана рамото на Гест с огромната си ръка и го разтресе както беше направил с коня преди това, сякаш да провери дали може да се държи на краката си и Гест едва не рухна. Старецът се засмя и предложи да влязат. Гест щял да получи храна и легло, а на другия ден и нов кон, за да продължи просията си. Защото може да трае дълго. В момента не ми хрумват чак толкова много хора, които доброволно да се изправят срещу снори годи. Но първо иди при Торштайн Гисласун. Той е от твоя род. И слушай внимателно, какво ще ти отговори. Това, което се е случило два пъти, може да се случи още веднъж, каза Гест и заспа, преди да сложат масата. Но последните думи на Илюге го преследваха в съня му. Слушай внимателно, какво ще отговори. Главатарят не му беше обещал абсолютно нищо, но може би му беше намекнал. Беше го насърчил да разкаже на Торштайн, че могъщият Илюге му е дал дума че ще помогне или нещо подобно, за да не може Торштайн да му откаже, както го беше посъветвала и Гунхилд. Или пък тази мисъл му беше прошепната от призрака на нещастния Айнар. Айнар, който умееше да говори така убедително, че никой не можеше да устои на молбите му. Когато на следващата вечер пристигна в Бьо, нещата се повториха. Отново беше нощ и всички си бяха легнали, но Торштайн стана, щом чуче някой тропа на вратата. Той излезе сам и в началото се очуди, щом разпозна племенника си върху покритата, с някако била и слуша скептично разказа му. А щом се стигна до убийството на Стюр, направо се разяри. Това е дело на луд човек, развика се той. Двамата не се бяха виждали от времето, когато Торштайн и Гонар бяха в Йорва, за да съобщят за смъртта на Турхале. Това беше преди три години и гест измърмори, че като роднини трябва да се срещат по-често, след това изрече двусмислената виса. Но Торштайн не се умилостиви и се зае да почисти снега от коня, за да види дъмгата му. Значи наистина и Люге те е пратил тук. Той обеща ли ти помощ? Той ми даде този кон, за да дойда при теб. Това е най-добрият кон в стадото му. И това ли ти каза? Не, но аз сам видях. Другите са стари кранти в сравнение с този. Значи нещата са много зле при тях. Гест млъкна, но му се стори, че Торштайн искаше да каже, значи много е искал да се отърве от теб. Но все пак го пусна в къщата, мърморещ недоволно. Каза, че му позволява да преспи тук или да остане, докато се разяснят нещата около това безумство. Защото аз имам много роднини и приятели, каза той и заведе гест в една празна спалня. Но и там тялото му не пожела да се отпусне. Студът се беше загнездил в костите му и в мрака, който беше плътен като вода. Той виждаше лъскавия череп на Вига стюр пред себе си, плетеницата от сини вени и поиска да запали свещ, но стаята му беше заключена. Бьо се намира на един два хвърлее разстояние от река Вито. Помисли си: той, която разделя долините на Бургарфьорд от земите на Снори на север от тук, с Нефелснес и Дала сюсла. за това си е мислял Турштайн, защото и Люге живее най-навътре в долината, с планината зад гърба си и другите главатари пред себе си, като преграда. За това. Сега ще разбия вратата и ще се махна, но тогава чу Ослаок да го пита, да не би пак да е сънувал. Сънувам само това, което вече е станало, каза той и забеляза, че тя не гледа него, а някъде покрай него. Той произнесе името й, хвана я за ръцете, за да я съживи, но тя беше мека и отпусната. Тогава ѝ на челото й кацна птица. Той искаше да я прогони, но ръцете му бяха като дървени. Той изрече всички кведи, които знаеше, дори тази за убийството, която сам беше измислил, но птицата не помръдна. До момента, докато стопанинът не дойде от съседната спалня, за да разпали огъня, това бяха звуците на зимата и на спокойствието, утриният глас на зимата. Можеш да останеш тук, каза Торштайн кратко. Ръцете на гест бяха бели и приличаха на крака. Той се беше сгушил до вратата и гледаше объркано, войчо си. Можеш да останеш тук, повтори Торштайн и го разгледа по-отблизо. Можеш да останеш тук през зимата, повтори той, сякаш говореше на някой глух. Но първо трябва да отидеш при Клепярн Стария в Локадъл и да помолиш и него за помощ. А също така трябва да. В Бьоли се намирам, попита Гест. Какво? Да, каза Торштайн и протегна ръка. Сега притича и Хелга. Двамата вдигнаха Гест, върнаха го в леглото и го завиха с тежки, като олово одеяла. Едва когато усети мириса на жена, Гест разбра, че не студът го беше сразил, а страхът и той не изчезна, докато налегна съвсем неподвижно под желязната броня, като труп под едно неумолимо небе и не си помисли, че топлината ще се върне, ей сега топлината ще се върне. Земята на великаните в скандинавската митология. Бележка на преводача. По-дълги скалдови поеми. Бележка на преводача. Легендарни скалдове творили през 10 век. Бележка на преводача. Страховити скандинавски войни, които са обличали в мечи кожи, изпадали в транс и помитали всичко по пътя си. Бележка на преводача. Великаните в скандинавската митология. Бележка на преводача. Ежегодно общо събрание в Исландия, смятано за най-стария парламент в света. Бележка на преводача. Скандинавското име на крал е Телред, управлявал Англия. Бележка на преводача Езически жрец в Исландия, който съсредоточава в себе си политическа, юридическа и административна власт над хората на определена територия. Бележка на преводача Пословичен майстор, главният герой на сага за Виолунд, част от исландската стара Еда. Бележка на преводача Кратки скалдови произведения, най-често осемстишия. Бележка на преводача. Своеобразни сложни метафори, така наречения. Оприличавания, характерни за скалдовата поезия. Бележка на преводача. Снори. Всичко е различно. Небето е светло, земята е изкрящо бяла, а тишината безкрайна. Гест вижда Хелга да се усмихва, по-голямата сестра на майка му с нейната младежка усмивка. Тя му носи храна. Чува я да отправя към Торштайн дребни, ядни забележки, че не се е бил държал добре с нейните роднини и най-вече, че не я е събудил. Когато гест е пристигнал, а вместо това го е заключил с намерението на другия ден да го изгони, без да се е видяла с него, Торштайн дори не се опита да се защити, не е искал да гони никого, а нали Йорва се намира едва ли не в сърцето на земите на Снори и Тордис не искала да се мести. Но после промърморва и нещо, което сякаш изразява и малко надежда. Това може би е добър знак, че е успял да стигне чак до тук. Защото това е невъзможно в такова време. Но не казвай на никого, че е тук и че се опитваме да го изкараме от страната. Да не искаш да живеем като роби в собствената си къща. И други гласове се включват в този хор с трите на челострите на омъжени дъщери в къщата, които шепнат развълнувани помежду си за убийството на Вига Стюр новината, която е достигнала вече до всички уши. Но тя стои смешно върху малкия гест, който спи повече, отколкото будува, и сънува повече, отколкото живее, сънува ослалк и птицата на челото й, която не иска да излети. Все пак той яде е и си мисли, че не може да са я убили, седи до огнището и говори с гонар, който е станал още по-висок и по-слаб и се отнася към гест, като към свой връзник, и с по-малкия му брат Свайн. Той е дете и в безграничното си възхищение иска да види оръжието на убийството, а когато не вижда кръв по него, много се разочарова. Тя се е отмила по време на бурята, казва Гест и му показва рибешката глава на края на дръжката. А през това време ледът в него се топи от топлината на пулсиращия живот. В сравнение с Йорва, това стопанство е като цяло село със своите 50 човека, Четири големи и няколко по-малки къщи, обори и складове, обширни пасища и ниви. То е разположено на открито, а планините приличат на безобидни, заоблени хълмчета в далечината. Река Вито тук е широка и спокойна, образува голям кръг около цялата тази прелест и набочи постоянно като хитаро. А и всичките тези гласове, които мърморят и се смеят. Гест не е свикнал с това да чува човешка реч от сутрин до вечер. Но тя е там, стените са светли, снегът около къщата е отъпкан, навсякъде да играят деца. Жените не трябва да газят в сняг до коленете, за да слязат до реката и да изпърат, защото им носят вода горе. Огънят гори ден и нощ, а пепелта и саждите се изнасят всяка сутрин, на масата има месо и риба, суроватка и хляб и всички тези гласове. Постепенно Гест отново проговаря, в началото само с Гунър и Свайн, после с сестрите им, с робите и ратайте. Разказва им за Йорва, или пък повтаря чужди мисли, сякаш са безценни кведи, а накрая вече не може да млъкне. Отново започва да гримасничи, най-вече когато иска да накара Свайн да се засмее, а Свайн не се отделя от него и се кълне, че би дал живота си за него. Но той не харесва гримасите. За това Гест го поглежда спокойно и казва, че не може да направи нищо, защото току-що се е върнал от страната на леда. Казва, че продължава да трепери от студ и протяга ръце напред, за да покаже, но те не треперят, те са спокойни. Лявата буза и лявото ухо на Гест са измръзнали, а ноктите на два от пръстите на краката му са сини, така че не му се налага да язди до клепярн стария в Локадал, за това се е погрижила Хелга. Вместо това изпращат съобщение на главатаря и той пристига с още двама мъже, облечени в брони. Погледът му по трунтавите вежди проучва гест, може би по същия начин, по който клепярна разглежда тялото на изхвърлен на плажа кит, до каква степен се е разложил, колко месо и лой има и най-важният въпрос – кой има права над трупа? След това Клепярн се затваря в една стая с Торштайн и си говори с него до късно през нощта. Когато си тръгва на следващата сутрин, на гест му се струва, че на лицето на Войчо му се е отпечатала нова грижа, макар че са получили уверение, че и клепярне на тяхна страна. Това изражение обаче скоро се превръща в нещо, напомнящо решителност. Торштайн говори с Хелга, даваше пнешком някакви поръчения на ратайте, те оседлават конете си и тръгват във всички посоки, в стопанството цари хаос, а през следващите дни в Бьо пристигат една след друга групи тежко въоръжени ездачи. Торштайн събира при себе си толкова от мъжете в околността, които имат желание да се бият, колкото може да подслони. Повече от 60, а при Клепярн в Локадал са още 50. Изпращат съобщение на Илюге и на другите големи главатари да направят същото. И от цялата тази врява гест, най-накрая разбира, че не е имал никакво понятие, кой всъщност е Вига стюр. Гест се опитва да превърне всичко в шега, но Гонар не се смее, нито пък другите, тогава и у Гест смехът тихичко умира. Той пита Гонар, каква е ползата от целият този шум, от всички тези мъже, които се излежават наоколо, ядат и пият от запасите им за зимата, сякаш са ги платили. Те не са тук заради теб, казва Гонар Стон, който има за цел да го утеши, но не го прави, след това добавя а заради нас. Торштайн е разположил постове по реката. От водопадите Храунфус чак до морето той изпраща шпиони на север към Снефелснес и Даласюсла, за да се информира за действията на Снори, защото сега е единствено въпрос на време той да разбере къде се намира гест. Но ето, че идва коледа, после голямото жертвоприношение, а не се случва нищо, освен огромно празненство – което кара Гест да си спомни за начина, по който Айнар описваше Юрсалаланд, Аланд, охолството и нестихващите гласове. Мъжете говорят за някакъв двубой по време на Алтинга миналото лято, за проявено геройство и жестоки убийства, за поражения и съюзи, а и за християнския бог, който взел страната в своите невидими ръце преди седем години. По отношение на Господ, Бог в Бьо има само едно мнение, че няма да си тръгне скоро. Но на фона на всичко това гест започва да се чуди няма ли тялото му най-сетне да порасне. Жените са тези, които го подсещат, дъщерите на Турштайн и техните приятелки, в които няма и капка от киселата и старомодна сериозност на ослалк. Работата им напомня игра, зимата не успява да ги притисне към земята, а ги издига като птици. Те превръщат неговата йорва в гроб, в блато. А сега изпращат на мъжете такива погледи, които карат гест да се чувства зле. Той си мисли, че трябва да е по-голям, като се вземе предвид какво е направил. Вече е дочул думата Джудже и постоянно вижда Че. Усмивките, които му се отправят, не крият само възхищение. Да, всъщност единственият, който не се притеснява от неговия ръст, е Свайн, който даже се радва, че героят е висок, колкото него самия. Освен това, Свайн е единственият, който никога не се уморява от историите му. Ние сме малки, казва Гест. Ние трябва да се държим заедно. Така е, съгласява се Свайн и двамата се хващат за ръка. Но Гест едновременно се радва и се притеснява от това приятелство, което е едва ли не доказателство, че детството никога няма да го напусне. Та нали смисълът в това да си дете е все пак някога да пораснеш? Искаш ли да ти разкажа за Юр Салаланд? Пита той. Да, отговаря свайн. Гест описва пясъчното море, което всъщност представлява рисунка на това колко хора има по света. Но разказът му изведнъж става толкова драматичен, че свайн се плаши и Гест го успокоява, като му казва, че някой ден няма да изпитва такъв ужас, трябва само да порасне. Докато изрича това, Гест се усмихва, доволен, че може да измисли историите си според случая но едновременно с това е тъжен, защото знае, че един ден и свайн ще го гледа от високо. По това време в стопанството пристига един бедняк, за да проси храна и подслон. Той се казва Гисле и е мръсен и кален, облечен в дрипи. Не проси като всички останали, сяда до огнището в къщата за готвене, вкарва по един пръст във всяка ноздра и седи така, докато някой не го попита какво прави. Тогава казва, че се пази от мириса на храна, за да не полудее. Толкова е гладен. Гест не харесва нито този мъж, нито смеха, който буди. Той пасва прекалено добре в тази неприятна история. А ето, че започва да разказва и новини от Запад, откъдето идва Гисле е добре информиран, прекалено добре. Убийството на Вигастюре било голяма изненада не само за неговите собствени хора, но и за Торлейк но той се овладял и накарал да пренесат убитие в къщата за готвене и е заключил, така че никой да не пипа трупа. Същата вечер пратил хора на север в Хелгафел, които да предупредят с нори годи, могъщия зет на стюр, който сега бил главен в рода. При вечер на другия ден, той пристигнал в Йорва заедно с около 20 мъже и усмирил Онунд, който през нощта бил правил брутални разпити на хората в стопанството, и дори щял да пребие до смърт един от ратайте. Снори се обявил за свидетел на раната на Стюр, сложил трупа в един чувал, за да го откара вкъщи. Но заради бурята пътят през планината не бил проходим, така че те се отправили на запад през равнините, за да потърсят друго място, където да се прехвърлят. Тук трябвало да пресекат много реки с буйно течение и широката хафярдаро, която приличала на истинско море. И мъжете, и конете били изтощени, измръзнали и мокри до кости, когато най-накрая стигнали до стопанството Хросхолт и вече било нощ. Селенинат от Хросхолт не бил приятел на Вигастюр, но отворил, щом чул гласа на Снори, запалил голямото огнище и наредил да се сложи масата, също и да се запали огън в къщата за готвене, за да се изсушат дрехите и чувалът с трупа. В стопанството имало две момичета, Дъщерите на селянина, едната на 14, другата на 16 години. През тази нощ по-голямата сънувала страшен кошмар, мятала се насам-натам в леглото и викала, докато другата сестра не се събудила и не попитала какво става. Тогава обяснила, че през целия си живот е слушала толкова много за ужасния Вигастюр, но никога не го била виждала. Сега е искала да види дали наистина е мъртъв. Сестра и се опитала да я разубеди. Тя обаче се промъкнала в къщата за готвене, където от огъня сега била останала само купчина тлещи въглени. Чувалът на Стюр се бил скъсал при борбата с някоя от реките и главата му стърчала навън. Внезапно тялото се изправило и Стюр погледнал момичето студено, изрекал някаква виса и тежко се строполил отново на земята. Тя изпищяла. Снори, който спял в съседната стая, дотичал – прегърнал и се опитал да я успокои, но тя хапела и дращела, удряла го с юмруци и не се осмирила, докато баща и не я занесъл обратно в спалнята. Оставили се страй да я пази, но неконтролируемите викове. Продължили да се чуват до сутринта, докато тя не умряла с уморена усмивка на уста, която много бавно отстъпила място на чертите, които те познавали. Снори казал, че селянинът бил получил лоша награда за старанията си и поискал да го обещети за загубата му. Но той измърморил само, че вината не е на Снори, а на момичето. Сега просто искал да махнат по-бързо проклетия труп от къщата. Вече било светло, а и времето се оправяло, така че Снори решил да тръгнат веднага. Но преди още да се изгубили стопанството от погледа си, над травнините се разразила нова буря от северозапад. запад Наложило се да мъкнат трупа по лед, киша и дълбок сняг. Той се вкученил и било много трудно да се справят с него. Когато нощта паднала, били принудени да потърсят убежище в една от каменните колиби, които овчарите ползвали през лятото. На следващия ден времето било отново лошо. Затова Снори решил да погребат трупа на тъста му там, в планината, а през пролетта да го свалят в църквата в Бернархавн, защото Стюр бил християнин и трябвало да лежи в свята земя, в църквата, която сам бил построил. Стюр ще се вдигне от гроба и ще отмъсти на всички, които помогнат на обиеца му. Извика Гисле, който най-сетне се беше наял и стопил. Той може да минава през стените и вратите. С това бе сложен край на гостоприемството на Бьо. Извикаха Торштайн. Той чу историята и нареди да дадат на мъжа торба с храна и кон и да го изведат от земите им да го пратят на юг. Всичко това беше свършено и на никого не му беше жал да дадат на просяка цял кон, само и само да се отърват от неговия разказ, макар че той вече отекваше между стените на стопанството. На гест отново започна да му се привижда ослалк, която беше изоставил там, на вражеска територия, онази птица не се махаше от челото й. Когато изтече още един от зимните месеци, гест се сети къде е виждал онзи нещастник, Възможно ли е да е бил и Ратаят, който предаде баща му. И Гест започва да убеждава Торштайн да доведат ослалко от Йорва, Торштайн отново обмисля. Но Гест печели на своя страна Хелга и Гонар, обработва и Клепярн, и след дълъг разговор си Люге Торштайн най-сетне склонява да изпрати на запад двама от най-добрите си мъже, докато над страната все още тегне нощ, т.е. веднага. Гест дава на пратениците ножа на Один като знак. Те тръгват под прикритието на нова снежна буря. Следват три дълги дни, дни на студа и вятъра. Много неща се случват през тези дни. Двама от хората на Торштайн се скарват незнайно защо и единият успява да намушка другия, преди главатарят да се намеси. Гест отново вижда кръв и на всичко отгоре вече е напълно сигурен, че просекът е бил ингиалт проклятието, изпратено от Вигастюр. Той не може да спи, нощем лежи и чака в някакво ледено будно състояние. Но ето, че един от пазачите вика, че добро да има ездачи, и то не двама, а трима бавно пресичат гладката като огледало река. Гест се затичва навън и вижда, че единият от тях трябва да е ослалк, затваря очи и ги отваря отново. Това е ослалк и когато тя е вече в двора, той хваща коня й и казва – Мислех, че си мъртва. Помагай да слезе от коня и вижда, че на челото й има белек. Разглежда го внимателно, за да не я поглежда в очите, а тя стои спокойно, по-висока е от преди, вече зряла жена. Но все така дребна в работната си престилка от Йорва, обгърната от характерния и мирис, тътенът на водопадите образува нещо като броня около нея. Когато гест най-накрая се престрашава да я погледне в очите, тя бавно разказва как миналата есен паднала в реката и се ударила. Но това е благородна лъжа на една по-голяма сестра, не тя, а той падна в реката толкова отдавна, че тя не помни. Той трябвало да я отведе по-рано, това всъщност има предвид, макар че не го казва. Вместо това разказва, че Торлейк е мъртъв, погребали го при родителите им, защото бил добър човек, от тогава била сама Фьорва заедно с старите му сестри. Това са големи новини, казва Гест. Ти си се променил, казва тя. Не съм, отговаря той, и иска да отведе оморение и кон в конюшнята. Но тогава идва Хелга и я посреща като роднина. Пристигат Торштайн и дъщерите му и Гонар, а Свайн стои зад брат си и я гледа дълго, преди да попита дали е трол. Да, казва Ослаук и съсква като котка. Докато другите се смеят, Гест си мисли, че вече е в Био цели 100 дни и няма да порасне повече, че е осъден да бъде малък като дете. Сложиха ославок да спи в стаята на най-голямата дъщеря на Торштайн, ревна. Тя се обличаше в нейните дрехи, решеше се с нейните гребени, седеше до нея на масата, и Гест видя, как промяната обгръща сестра му със същата главозамайваща сила, която по-рано преобърна и неговото съществуване всички тези гласове, речта, която се завръща. Понеже тя от малка беше работлива, успя да стане част от стопанството, още преди да е минала първата седмица, нещо като четвърта дъщеря. Едновременно с това Ослаук успя да се откъсне от Йорва и от детството си. Тътенът на водопадите заглъхна, а и беше вече пролет, долината се къпеше в светлина, пътеките отново се виждаха като черни и кални шевове върху мръсни ленени покривки, които постепенно се раззеленяват, прелитаха далечните сенки на лебедите, а с нори могъщият зет на Вигастюр така и не идваше. Торштайн не възприемаше този застой като добър знак. Но след като зимата окончателно напусна страната и хранителните му запаси застрашително намаляха, той бе принуден да отпраща от къщата си все повече и повече мъже. След това до тях достигнаха някакви слухове от север и той повика всички отново. С всеки един ден нещо се приближаваше. Лятото, отмъщението или някоя изненада приготвена от съдбата. Гест разбра, че Онунд Стюрсон е бил този, който ударил ослаок по челото стъпото на брадвата. Това не му бе разказано от сестра му, а от ревна. Снори бил предложил да й плати обещетение, но тя отказала и проклела и него, и шайката му. Добре е направила, каза Гест. Ревна щеше да се омъжва това лято за един мъж от богат род в хюнавата сюсла. За този брак се говореше много. Той обещаваше съюз с един много могъщ клан от северните части на страната, с които отношенията не винаги са били добри, но от които сега имаха голяма нужда. Тогава решиха да намерят подходящ мъж и на ослалк. Щеше да е добре той да бъде от Бургарфьорд, а още по-добре от долината Халкадал. Аз нямам никаква зестра, каза Ослаук. Синът на един от хората на Торштайн беше повдигнал този въпрос. Той се казваше Гайрмунд, кръстен на основателя на рода Гайрмунд, адската кожа, и откакто Ослаук дойде в Бьо, той не се. Отделяше от нея и постоянно говореше с нея или за нея. Той беше строен млад мъж, висок и широкоплещест, какъвто гест мечтаеше да бъде, освен това, познаваше законите и не беше лош скалт. Ослаок постоянно отговаряше, че не може да мисли за такива неща, че в ума и е постоянно Йорва. Но никой не й обръщаше внимание. И един следобед, докато гест седеше в банята на Клепярн, тя дойде и го попита как би реагирал, ако на Гайрмунд наистина му хрумне да поиска ръката й. Нали ти си мой настойник сега? каза тя. Ще ти дам същия съвет, който щеше да ти даде татко, каза Гест. И какъв е той? Ти си млада? А Гайрмунд няма да иде никъде. Той е от добър род. Ние също, каза Гест. Ние произлизаме от родителите си. Можеш да изчакаш. Ти си се променил. Не познаваш закона. Торштайн е твой настойник, а не аз, аз съм само на 14. Но ти все пак ме попита и получи отговора, който би ти дал баща ни. Можеш да правиш с него каквото искаш. Но ако не греша много, Гайрмунд няма да поиска нищо преди да са се разрешили нещата с Нори, защото ти не си само бедна, ти си също така моя сестра. Ослалки изчака малко преди да каже. Всичко е много различно сега, промърмори тя. Но другото лято ти ще си вече на 15 и тогава няма да съм тук, прекъсна я е гест. Но Торштайн ще ти даде съветите, от които се нуждаеш. Ако той е тук, времето се затопли и се задържа така няколко седмици подред. Снегът изчезна от долината. Но после заваля дъжд и земята се покри следено на метало, една нова смразяваща зима. Замръзналата земя се покри със слана, и светът отново беше бял, когато една сутрин гест се връщаше от клепярн и видя някакъв ездач да бърза да пресече брода Хауксват. Беше един от шпионите на Торштайн, който долетя с бясна скорост, скочи от коня и се шмугна в главната къща като изплашено. Животно! Съвсем скоро дворът се напълни с викащи мъже, оръжия и коне. Във всички посоки тръгнаха ездачи. Време беше вече, каза Гест, и се вгледа в решителното лице на Торштайн, който стоеше с ръце на кръста и раздвижваше горната част на тялото си, докато даваше някакви знаци на Хелга, която прибираше жените и децата в къщите. През целия ден в Бьо пристигаха ездачи, тежко въоръжени мъже, които Торштайн, Хлепярн и Илюги организираха като жива стена по южния бряг на реката. Всички бродове от планината до морето бяха блокирани. На брой бяха повече от 1400 човека, повечето от тях на коне. Но ето, че отново настана тишина. Войската слушаше тихия ход на Вито, едно незабележимо потрепване на земята, което постепенно се усили. Конете също бяха тихи. А когато Снори се появи на хълма от север, войската му изпълни целия хоризонт черна безформена маса, която се стичаше надолу към реката хиляда души, може би повече, чугест да казва един от броячите на Турштайн. Тропотът на копитата вдигаше сланата от земята и тя обгърна ездачите в лека мъгла, която не изчезна преди цялата войска да се нареди по северния бряг на реката. Това бяха двете най-големи войски в историята на Исландия, а между тях някакви си 30-40 метра разстояние. През парата, която излизаше от ноздрите на конете, Гест можеше да види очи, шлемове, копия, проблясващи брони. Тишината се разби на парчета, когато един мъж от групата на Торштайн удари мече си в щита и заля от срещната страна с рогатни и подигравки. Някой бързо му отговори и долината се изпълни с викове, звън на оръжия и тропот на копита. Гест искаше да изведе коня си отпред в реката, но не успя да си пробие път през редиците. Тогава един самотен ездач се отдели от среща и бавно измина разстоянието до едно островче в средата на реката. Тогава Гест го видя за първи път, Снори годи, беше нисък и облечен също така, просто като тъста си, в тъмносиня дреха и без шлем или броня. Гест не видя и други оръжия, освен дръжката на къс меч, който беше закрепен на седлото. Снори спря изчака виковете да отихнат и попита с очудващо силен глас, кой е предводителят на мъжете от Бургарфьорд. Торштайн и Люге и Клепярн застанаха отпред и се представиха. Снори познаваше и тримата и кимаше всеки път, когато някой от имената биваше споменато «Поздрави ги подред», преди да се обърне към Торштайн и да го помоли да предаде убиеца на тъста му. Торгист Турхаласон за когото знае, че се намира сред хората му. Когато Торштайн се канеше да отговори, бе прекъснат от дружните викове на хората си. Гест видя, че лицето на Снори не трепна, Торштайн също не реагира, само изчака спокойно хората да се успокоят, поздрави Снори също така отчиво, изправи се на стремената и погледна нагоре и надолу по течението, сякаш да прецени размерите на двете войски. След това извика, че при никакви обстоятелства няма да изостави Гест, защото е негов роднина, потърсило убежище в Био, защото нямало къде другаде да отиде. Ако думата ми значи нещо, продължи той, всичко трябва да се разреши на Алтинга. Не с помощта на оръжия и убийства. Сега се вдигна шум от страната на Снори. Гест стисна брадвата с две ръце и зачака някакъв знак. Но такъв не бе даден нито от едната, нито от другата страна. Вместо това Снори бавно вдигна ръка и главатарите в двете групи започнаха да успокояват хората си. Клепярни извика, че ще бъде катастрофа, ако тези армии се сблъскат. Това се прие и от другата страна на реката. Когато отново настъпи тишина, Снори официално заяви, че няма да продължи и че призовава Гест на съд за убийството на Вига Стюр на Алтинга следващото лято. Тогава Гест вече беше успял да се промъкне с коня си най-отпред и завика към главатаря. Снори трябвало да отмъсти за собствения си баща, преди да се нагърби с такава некадърна свиня като Вига Стюр. Главатарят го забеляза и му прати нещо като усмивка и каза, че няма какво друго, освен обиди да се очакват от такъв дребосък, който освен това се намира сред могъщи приятели. Гест видя Онунд Стюрсон, размаха меча си и изрече подигравателна виса за него, за Онунд, който стоял бос на леда до Хитаро и се страхувал да скочи след него. А вместо това си го изкарвал на жените и ратайте и за това бил срам за всичко живо на земята. Клепярн го ритна и му каза да си затваря устата, но Гест забеляза, че Илюге се смее и насърчен, вкара коня си, чаква водата и повтори обидната виса, вкара меча обратно в ножницата и загледа предизвикателно противниците. Конят на Снори потрепваше нервно в калта. Беше започнало да вали. Гест не забелязваше дъжда. Но ето, че чу капките му да срещат. Повърхността на водата и стрипота от лицето си беше много студено. Той се загледа в коня на Снори, тези хора не бяха дошли тук, за да се гледат. Но конят продължаваше да тъпче на едно място, а главатарят гледаше все така спокойно, докато накрая не вдигна ръка в знак на хората си да отстъпят. Обърнаха конете и поеха колебливо нагоре по хълма, докато мъжете на Бургарфиорд не помръднаха преди мъглата да се оталожи и да остане единствено гласът на вито и дъждът, който се лееше заедно с нея. Снори си тръгва в къщи, Измърмори Торштайн и хвърли на гест кисел поглед. Но защо изглеждаше така, сякаш тръгва срещу нас? Предишната есен клепярн беше хванал един дивак, който живеел в планината и се хранал с риба и диви плодове, и с това, което крадял от стопанствата. Казваше се Тайтр, но го наричаха Тайтр планинеца и му се носеше славата да е повече животно, отколкото човек повече призрак, отколкото плът и кръв. Беше надарен с такава сила, че хората го приемаха повече като зло, отколкото като добро. Преди да се справят с него, беше успял да изтръгне езика на коня на клепярн, да му го хвърли в лицето и да нарани дясното му око. Сега беше вързан в двора на Флокадал, постоянно ръмжеше и се хранеше с остатъците, които му хвърляха, по-скоро за да се подиграят с него, отколкото от съчувствие. Никой не разбираше, защо не вземат и не го убият и не го погребат изправен или надолу с главата, както се правеше в Ирландия, за да е сигурно, че няма да се вдигне от гроба. Някъде около Великден същата година в Локадал бяха организирани игри, надбягвания с коне, игри с топка и борба, и там бяха събрани всички младежи от околността. Там бяха и синът на Илюге, Гонлаук змийският език, също и Гайрмунд, който се беше обяснил в любов на Ослаук, а жените, девойките и децата седяха отстрани и гледаха. Доколкото гест можеше да види, Гайрмунд нямаше намерение да предлага скоро брак на Ослаук, беше погълнат от приятелите си, флиртове дрехи, а и тя вече не изглеждаше особено заинтересувана. В присъствието на Гонлоук Гайрмунд изглеждаше също толкова безцветен и незначителен, колкото гест в присъствието на Гайрмунд, с всички беше така. Но ето, че Гайрмунд влезе в Ринга, където се бореха, и каза, че предизвиква гест да се бори с него. Време било прочутието биец на Вига Стюр да покаже какво може. Мненията относно представлението му там, край реката, бяха доста противоречиви. Толкова безотговорно може да се държи само едно разглезено дете. До сега Гест не бе участвал в игрите, защото и Клепярн, и Торштайн му бяха забранили да присъства. Но сега се приближи, обърна гръб на Гайрмунд и извика на хората, че не иска да се бори с него. Гайрмунд не заслужава дори обидите ми. Предпочитам да премеря Сили Стайтър, дивака от планините. Хората решиха, че това е доста странно желание. Но смехът им донесе на Гайрмунд облегчение и той можеше да се оттегли с доволна усмивка. Отвързаха Тайтър и го вкараха в ринга. Гунлоук се приближи до него и го попита дали знае правилата. В отговор получи само едно изсумтяване, но все пак даде начало на срещата. Бързо стана ясно, че Гест няма какво да прави там, но въпреки всичко развръзката се забави. Той лесно се изплъзваше на тежкия тайтр и с няколко бързи финта дори успя да го изкара от равновесие. Но накрая се намери притиснат към земята, с двете ръце зад гърба и с лице в мръсния сняг. Раменете му пукаха, а от публиката се чуваха окоръжителни подвиквания и немалко присмехи. Гунлаук отмести Тайтр и вдигна гест на крака с широка усмивка. Гест отупа снега от себе си и отиде да седне при ослаук. Когато игрите продължиха, тя го попита за какво е било всичко това, защо ги е посрамил така. Нещо се подготвя, каза Гест. А аз не вярвам на Тайтр, така че исках да проверя на какво е способен. Но той не може да ти направи нищо, каза Услаук. Не, отвърна Гест. Не сега. Една светла, мъглива пролет на нощ, три седмици, след Великден в Бьо пристигнаха и Люга Черния с двама от хората си и Клепярн с още двама. Хората си бяха легнали, но Торштайн излезе и посрещна гостите и ги поведе към задната врата, а на Гест каза да отведе конете в конюшнята при другите, за да не може никой да види, че в стопанството са пристигнали чужденци. Когато той се върна в къщата, мъжете седяха в залата. Хелга беше също там, донесе храна и каза на гостите да заповядат, но те не докоснаха нищо. Торштайн погледна Гест и го помоли да седне при тях. Тогава заяви пред всички, че ще продаде Йорва. Веднага щом се разрешат нещата с Нори и ще даде на Ослалк парите за зестра. Независимо дали тя ще реши да вземе Гайрмунд или някой друг, завърши той и погледна въпросително Гест. Гест нямаше впечатлението да е чул формулиран въпрос, но все пак се престори, че мисли, а после кимна и добави, че се надява Торштайн да намери по-добра партия за сестра му от Гайрмунд или да я остави да избере сама тя винаги е имала това право, каза Торштайн сухо и по израженията на хората около себе си гест разбра, че е изрекал последните си думи за тази нощ. Торштайн обясни, че през зимата е събрал достатъчна подкрепа сред главатарите на юг и на изток в страната, за да може да обори обвиненията на Снори на Алтинга, когато му дойде времето. Но Снори знае това, продължи той. Отмъщението му ще се стовари тук, но не преди да е минал алтингът. Едва след като е загубил там, ръцете му ще са свободни. Той млъкна и надигна халбата, която Хелга бе оставила пред него. Другите също пиха. Тогава Торштайн даде думата на Клепярн, който имал да каже нещо. Старецът си изкашля наведе се напред и започна да разказва, че в Райдар Фьорд, на източния бряг, имало някакъв кораб, който на третата седмица от лятото щял да отплава за Норвегия. Капитанът се казва Хелги Скюласон. Той щял да скрие гест на кораба, щом види, че носи определените знаци, които Клепярн трябвало му даде. Гест го погледна въпросително. «Има време», – отвърна той. Тайтр планинеца ще те придружи, продължи старецът и посочи с ръка. Едва тогава гест забеляза дивака, който седеше въгъла с подвити крака и сякаш спеше под огромната си коса и брада. Един от хората на клепярн стана и го домъкна на светло, а главатарят го освободи от веригите и му каза да седне. Тайтр разтри китките и глезените си и се ухили алчно при вида на храната. Торштайн му даде знак, че може да яде. Останалите само смаяно го гледаха. В замяна на това, да те придружи до кораба, Тайтр ще получи живота си, каза клепярн. Хелге ще вземе и него на кораба, ако поиска. Той погледна Тайтр, който разбра, че говорят за него и кимна послушно. Но ако Тайтр стигне там сам, продължи клепярн гледайки дъвчещото лице, Хелге ще го убие. Ако никой от двамата не се появи, Хелге ще прати някого да ме предупреди, и от този момент Тайтр никъде няма да е в безопасност. Тайтр кимна и се огледа за нещо за пиене. Хелге ще ви остави в Тронтхайм, каза старецът, вече гледайки гест. Корабът е норвежки, но на борда ще има много исландци, така че внимавай какво говориш. В Тронтхайм Хелге ще ви предаде на Айстейн Айдисон, който е мъж от свитата на крал Ерик, и вие ще правите каквото ви каже защото дори в Норвегия няма да сте в безопасност. Клепярн пина още, изчака малко и каза: Както Торштайн каза, Снори няма да се появи тук, преди официално да е загубил делото на Алтинга, но пък ще дойде със сигурност. Ние обаче смятаме, че това ще стане чак на есен. Всички вече знаят, че гест е тук, затова го оставихме да снове сам натам, като младо Агне цяла зима и хората трябва да продължават да мислят така. Едва към края на лятото и люге, хората тук и аз самият ще започнем открито да говорим, че Гест е заминал. По това време вече няма да има много кораби, които да отплуват за Норвегия. Клепярн млъкна и погледна Торштайн. Торштайн въздъхна тихо, стана и излезе заедно с Хелга. Когато се върнаха, подаде на Гест една кожена кесия. Нощите вече са светли, но днес има мъгла. Веднага тръгвате за гилзбаке си Люге. Ще ви дам два коня, но ще ги оставите при Люге и ще продължите на там пеша. Той ще ви даде храна. Ако нещо друго ви потребва по пътя, трябва да си го намирате в планината. В никакъв случай не трябва да слизате в селата. Движете се между ледниците. Хелга даде на гест една турба с дрехи, и няколко завивки. Той ги погледна и щеше да каже, че много бързат да се отърват от него. Но думите заседнаха в гърлото му, освен това, той очакваше подобно нещо дори без да го осъзнава. Сега разбра защо Гонар и Свайн не бяха тук, нито дори Ослалк. Наведе глава и благодари. Хелга му каза, че няма за какво да благодари, така не правили дори и просиците. Тя също му подаде кесие с няколко сребърни марки и един пръстен, отвиещи се сребърни телчици. Гест благодари отново. Тя се засмя, но само за малко. Мъжете излязоха и приготвиха конете. Торштайн подаде на гест една брадва, супкована със сребро дръжка, и заяви, че това е подарък за сбогом, който дава на човек, който го е заслужил. И му пожела лек път. И никога не се връща и в Исландия. Тайтр също получи турба с дрехи и завивки, но не му дадоха оръжие. Хелга целуна Гест по двете бузи. Гест разказа как през последните си месеци Фьорва си е мислил, че семейството му е мъртво, но сега знаел, че не е така. Помоли ги да се грижат за ослаук, качи се на коня и искаше да тръгне. Но се спря и слезе отново. Така няма да стане подаде юздите на Торштайн и влезе в къщата на жените, в стаята, където спеше Ослаук заедно с Ревна. Побутна я леко, за да се събуди и я попита дали може да пази тайна. Винаги съм могла, отговори тя и се изправи. Шепнешком гест и разказа за плана за бягството и за предстоящата продажба на Йорва, която ще й донесе някаква зестра. Завърши, казвайки, че не е могъл да замине, без да я разказал всичко това. Сега вече можеш да тръгваш, каза Ослаок спокойно и сложи ръка на рамото му. Да, каза Гест. Но ще се върна. Тя не отговори, но се усмихна и каза. Ти си силен. Ти също, отговори Гест и погали раната на челото й, а след това тръгна. През цялата нощ валя. Пристигнаха в Гилсбаке чак на сутринта, а Гест през цялото време имаше чувството, че яздят в грешна посока. Освен това, сякаш не бяха сами, сякаш някакъв чужд, невидим силует яздаше до тях. Освен това, не мислеше, че е свършил това, което беше решил, когато разбра, че искат да го отпратят, да обиколи Бьо, да види всичко и да запомни всичко, да не напуска Бьо, както напусна Йорва, искаше да вземе огромното стопанство със себе си, Къщите, лицата и гласовете му, защото тук се бе чувствал добре, макар че изобщо не беше пораснал, а беше решил за себе си да запомня хубавите неща, като топлите ръце на майка си и гласа на баща си, грижовността на Хелга и съдбовната решителност на Торштайн, в случай, че някога наистина стане толкова силен, колкото ослаок твърди, че е, в Гилсбаке хората вече бяха излезли на полето. Илюге ги заключи в една отдалечена кошара с заповед да не шават много през деня. Гест заспа веднага и сънува течаща вода. Нито той, нито Тайтр казаха нещо, щом се събудиха. Тайтр дори не го погледна, просто седеше върху одеялото си, опрял гръб на стената, а очите под буйната грива бяха затворени. При вечер Илюге се върна и им донесе храна. Те ядоха. Той ги заведе в една пещера до стопанството, в която лежаха няколко турби и оръжия. И също даде на гест подаръци, брадва и меч в хубава ножница, както и един сребърен кръст, при все, че и не беше християнин. «Ти си малък мъж», каза той с хитра усмивка, но си извършил голямо дело. Никой не знае какво може да ти потребва там навън, освен смелостта. Гест благодари. Сбогуваха се, после двамата тръгнаха по течението на потока, който извираше от пещерата, и го следваха, докато не изчезна в една пропаст. След това заобиколиха някакъв хълм и потънаха в една тъмна долина, която ги направи невидими за чуждите погледи. Нея следваха чак до скалата Хостапи. Изкачиха последния хълм в момента, в който слънцето изгря и освети белите страни на ледника Лангайокел. Гест каза, че е време да почиват, седна и сам подели храната. Но позволи на Тайтр да избере. Тайтр разгледа порциите и избра тази, която според него беше по-голяма. След това се подпря на един камък и започна да дъвче. Няма да вървим между ледниците, каза той внезапно. Това беше първото изречение, което гест го чуваше да произнася. Гласът беше нисък и груб, но очудващо ясен за такова подобие на човек и на гест. Отново му се стори, че там седи някой друг. Твърде рано през годината е. Ще минем по северното подножие на ледниците, през Арнарват на долините на Скагафьорд, пресичаме Лавово поле и после на юг от река Лагарфлют. Ти решаваш, каза Гест, който никога не се бе чувствал толкова самотен. Тай погледна едва ли не с любопитство и се усмихна и на гест му се прииска да потъне в земята от срам. Храниха се мълчаливо а през това време слънцето се плъзна по ледовете и освети фьорда на запад. Щом ниските облаци се вдигнаха, се видяха долините на Бургарфьорд, приличаха на зелен остров на фона на черно-белите планини и небесно-синьото море на хоризонта. «Май ще трябва да слезем в ниското», каза Тайтър сякаш гледката на тази земя, която щяха да изоставят, го наведе на някаква нова мисъл. Тук горе има само лед и камъни. Ти решаваш, каза Гест. В началото Гест се движеше за Тайтър и носеше трите брадви на рамо и двата меча на колана си. Ноже на один висеше на врата му и на всичкото отгоре се опитваше да не заспива нощем. Всичко това обаче скоро приключи. Краката му се разраниха и не можеха да заздравеят, вървяха в киша, силен вятър и мъгла, а на него постоянно му се струваше, че не са сами. Това чувство идваше и си отиваше заедно с плача в това бяло небе на Исландия, в което те бавно, но сигурно си пробиваха път. Пресичаха някоя река, изкачваха някоя планина и пред тях се изпречваше друга река. Намираха нещо за ядене, гест промиваше раните си, но те боляха и на него му бе все по-трудно да следва гърба на човека пред себе си. На четвъртия ден той даде на Тайтр да носи уражията. На следващия дивакът взе и двете турби заедно с одеялата. Сутринта на седмия ден трябваше да пресекат една река с силен ледоход, а Гест беше толкова изтощен от глад и студ, че не можеше да стои на краката си. Тайтр го погледна и каза, че ще направят лагер в една голяма долина малко по-нагоре. Но Гест не можеше да се движи. Тайтр го метна на гърба си и го понесе. Гест забеляза, че направиха лагер на една зелена поляна до някакво езеро, в което се вливаше поток. Той лежеше под одеялата и започваше да усеща топлината на слънчевите лъчи, стори му се, че чува своето колело от Йорва, но очите му бяха отворени. Видя как Тайтър събра сухи съчки и напали огън, видя го да отваря едната турба и да вади сребърния пръстен, който Хелга му подари Онзи от преплетените сребърни телчици, някои бяха по-тънки, други по-дебели и напомняха на орнаментите, които Гест разбоваше преди цяла вечност. Тайтри извади ножа си и отдели една от телчиците. Отряза и огъна я и събра двата края така, че се получи двойна кукичка. Когато Гест се събуди, беше хванал вече две пастърви и ги беше оставил пред него. Мирисът на кръв, преливащите се цветове полюспите. И потрепващите перки. Облаците танцуваха над тях като пух по синьото небе. Ти спиш, каза Тайтр. Дори да смяташ, че си буден. Той му показа кукичката и каза, че е развалил пръстена. Гест измърмори, че е направил добре. Но ние не сме сами. Тайтр каза, че са сами, той щял да забележи, ако някой ги следял, рибата се опече. Гест яде и почувства, че скоро ще се събуди, но преди да го стори, Тайтър хвърли отгоре му друг мрак. Времето се разваля, каза грубият глас. Недалеч има пещера, трябва да идем там. Той занесе гест и всичките им неща в пещерата. После излезе и се върна с наръч дърва. В този момент гест чу вятъра, страшният тътен, който се стовари върху земята. Видя дъжда и първите снежинки, които нахлуваха през черния отвор на пещерата и се топяха в огъня. Не можаха да продължат пътя си цели три дена. Гест не стана от импровизираното легло. Но Тайтр ловеше риба, слагаше примки и носеше дърва. След това вятърът отихна, а снегът се стопи, но над планините тегнеше плътна мъгла. Мразя мъглата, каза Тайтр. Какво? тогава човек се качва прекалено на високо, за да не слезе прекалено ниско, каза Тайт. И след това отново нагоре. Гест каза, че не разбира за какво става въпрос. Тайтр повтори, че когато има мъгла, човек върви в грешната посока, дори и да знае, че го прави, за това трябва да изчакат още. Гест повтори, че нищо не го интересува, защото ще умре. Ако смисълът е в това да умреш, аз до сега да съм те убил, каза Тайтр. Когато времето се оправи, раните по краката на Гест почти бяха зараснали. Те продължиха пътя си. На Гест му се стори, че сега беше по-леко, хладен бриз подухваше и смислите му и ги правеше добри и гладки като камъни в река. Той поиска отново да носи оръжията и Тайтр му подада една от брадвите, но скрива усмивка добави, че ако я вземе сега, ще трябва да я носи до края. Гест погледна хубавата брадва, подаръка от Торштайн, премери я с поглед и каза на Тайтр да си я задържи. Вървяха 15 дни, пресякоха повече от 50 реки и 30 долини. Гест ги беше броил всичките. Тайтр го беше научил да суши дрехите по себе си, докато ходи, да почива не непосредствено преди или след като са пресекли някоя река, а между тях. Той можеше да превързва рани и научи Гест, как да диша по време на пясъчните бури в Спренингсандур. Спяха на слънце, когато то светеше, и вървяха често по цели нощи. Не видяха никого и не слязоха нито веднъж в ниското. Тайтр каза, че не е вярвал това да е възможно. Той вареше риба в топлите извори и настояваше гест да се къпе и да паре дрехите си, за да не се получават рани. Гест не го слушаше. Не можа. И да се научи да търпи глада. Затова в края на пъти им към река Лагарфлют Тайтр отново трябваше да го носи. Попаднаха на някаква кошара в южната част на долината, в която имаше няколко овце с агнета. Тайтр искаше да заколи едно от агнетата, но Гест му забрани. Тайтр го изчака да заспи и закла агнето, одраго и запали огън. Останаха там два дни. Гест спеше, ядеше и почти не говореше. Тялото му не само беше дребно, то беше срам, открита рана, която никога нямаше да заздравее. Трябваха им още два дена, за да изминат последното разстояние по Судурсмюла и краката на Гест бяха отново съсипани, когато стигнаха до морето, което се издигаше като стена на хоризонта пред тях. Там той падна на земята и не можеше да продължи. Тайтр седна до него загледаха се в далечината. Времето беше ясно и нямаше вятър. Бяха излезли точно на Райдар Фьорд. Гест изрече една виса за 16-те посоки в света. Тайтрия изслуша внимателно и попита какво означава. Гест каза, че не знае. Не аз съм я измислил, каза той. Аз само повтарям думите, които научих от един човек, който прекарал нас една зима. Повтаряш ги на сън, каза Тайтр. Повтарям ги, когато съм буден и когато вървя, през цялото време. Пренощуваха в една малка долина в планината, а на другия ден слязоха по стръмния склон. Времето продължаваше да е ясно, а въздухът прозрачен, но внезапно стана горещо, посрещна ги лятната топлина на фьорда. След това видяха кораби, някои закотвени, други изтеглени на плажовете по северната страна на фьорда. Този на Хелгиски ласон не можеше да се сбърка. Беше най-големият от всички и стоеше в една плитчина, а от палубата му се спускаха широки дъски до брега. Хората бяха заети да товарят на борда стоки от няколко големи палатки, опънати на завет до близките скали. Имаше и три други кораба, които се товареха на същото място, но те бяха значително по-малки. Около тях се суетяха търговци. Гест и Тайтр заобиколиха и се качиха на скалите над палатките. Там Тайтр свали оръжията от себе си и ги върна на гест. Той ги погледна засрамено, метна на рамо старата си брадва с рибешката глава на дръжката и каза, че Тайтр може да задържи онази, дадената от Илюге, това било подарък. Тайтр я сграбче с усмивка, хвърля я няколко пъти във въздуха и не каза нищо, само продължи да я подхвърля и хваща. След това каза, че никога не е получавал подарък и за това иска да благодари. Направи го, бухна се на тревата, постави оръжието на коленете си и започна да го разглежда, сякаш го виждаше. За първи път или сякаш се беше променило от момента, в който стана негово. Гест видя някакво момче да се качва на кораба на Хелге с малък чувал на гърба си. То го пусна в трюма, при което някакъв мъж му кимна и то слезе на брега. И тръгна към палатките. Гест слезе бързо и го пресрещна, докато то носеше следващия чувал. Попита го разсеяно, как се казва, даде му една монета и го помоли да каже на Хелге, че двама мъже са дошли да го видят, но така, че никой да не чуе. За това възвишение е там, каза той, и посочи надолу, по брега. Момчето кимна и бавно се качи на кораба. А гест и Тайтру отидоха зад могилата. След малко дойде и Хелги, мъж на средна възраст, широкоплещести силен, раменете му изпълваха дългата, алено-червена дреха, под която доколкото гест можеше да види, нямаше оръжие. Чертите на лицето бяха груби и беше висок почти колкото Тайт. Под черната, жилава коса ги гледаха две спокойни и любопитни очи. На дясната му ръка липсваха всички пръсти, освен палеца. Гест забеляза, че не се оглежда и не дава вид да се страхува, че може да е попаднал в засада. Просто хвърли бегал поглед на разпознавателния знак от клепярн. Една огъната сребърна монета и се вгледа в Тайтр, преди отново да обърне поглед към Гест. Значи ти си убиецът на Вига Стюр, каза той замислено. А това е дивакът. Който те е съпровождал през планините, той също ще дойде в Норвегия, отговори Гест. Но Хелге сякаш не чу. Той се беше замислил. След това посочи монетата и попита откъде я има клепярн. От Англия, каза Гест. Вие сте били заедно с крал Олав в Англия, преди да се включите в свитата на крал Харалд Синия за в Хелге кимна и отново се замисли, после вдигна рамене, и посочи един нос по-нататък във фьорда. Каза им, че там ще намерят няколко товара зебло и друга стока, също храна и дрехи. Не трябва повече да се показват пред хората в тези парцали. Каза им да си отрежат косите и брадите и когато вечерта хората си легнат, да занесат на борда стоката. И да се представят за търговци, които са си запазили място на кораба. Тай трещял да бъде освен това глухоням така че Гест щял да говори, но колкото се може по-малко. На борда няма никой, който да ви познава, с изключение на Колбайн. Той притежава другата половина от кораба. Кажете, че сте от района на Мелракешлета. Никой тук няма род там. Отплаваме още на сутринта. Гест и Тайтру отидоха и намериха стоките. Тайтру остави Гест да вземе повечето от храната, и попита откъде знае, че той иска да дойде в Норвегия. Гест го погледна очудено. Тук не можеш да останеш. Никога не съм ходил на друго място. Нито пък аз, отвърна Гест. Тайтър помълча, дъвчейки и каза, че не е сигурен, че иска да пътува. Тук не можеш да останеш, повтори Гест. Не знам какво има там. Той посочи морето и Гест се усмихна. Там са Юрсалаланд и Сикилей, каза той. Какво е това? Попита Тайтр. Гест му разказа за тях, както Айнар на времето си им беше показал пясъчното море, наречено пустиня, тълпите хора в белите, каменни градове, богатствата, палатите и езика на новия Бог, онзи, който в неразгадаемата си мъдрост беше оставил собствения си син да бъде прикован на кръст, за да му изтече кръвта. И да спаси хората, тези грешници и нещастници. Тайтр поклащаше голямото си тяло с затворени очи и бавеше отговора, чакайки думите на Гест да отшумят. Не харесвам морето, каза той бавно. Не харесвам и лодките. Гест каза, че корабът на Хелге бил най-големият кнар, който някога е виждал, можел да носи 60 човека с тока и оръжие, бил безопасен все едно си на сушата. Тайтр продължаваше да се колебае. Той вдигна ножа, с който бе нарязал месото и започна да го разглежда по същия начин, по който. Преди малко гледаше брадвата, която изведнъж стана негова. На гест му хрумна да попита откъде е има този нож. Тайтр не отговори, но изглеждаше почти отчаян, когато му го подаде и се обърна с гръб, като знак, че трябва да му отреже косата. При вечер се качиха на борда. Хелге дойде от задната палуба и ги посрещна като стари познати. Разказваше високо на гест за хора, за които той никога не бе чувал. Даде на двамата по една кожа, на която да спят, показа местата им на палубата, които бяха близо до тези на Хелге и Колбайн. Колбайн също дойде да ги поздрави, и той беше норвежец, но нисък и слаб и много по-млад от Хелге, облечен в същите сиви прости дрехи като моряците. Също като Хелге, той говореше с гест, като със стар приятел, дори спомена баща му, там вкъщи в къщи в Мелра след което се засмя и отиде да спи. На следващата сутрин беше все така ясно и тихо. Въпреки всичко Хелге нареди да приготвят кораба и да натоварят и оставащите най-тежки неща. Палатките бяха сгънати и взети на борда. Колбайн организира гребците. Слънцето вече беше високо в небето, когато корабът се плъзна по фьорда, но продължаваше да няма вятър и беше задушно. Нямаха по пътен вятър и на другия ден, и на по-другия. Сутринта на третия ден Гест изрече подигравателната виса за Онунд и щом затвори уста забеляза, че единият от исландците стана от мястото си и тръгна към него, видимо заинтригуван но изражението му внезапно се промени. Той каза, че знае кой е. Това е убиецът на Вига Стюр Торгист Турхаласон, а самият той бил далечен в роднина на Стюр. Тайтър, който се беше преструвал, че спи, разбра какво стана и скочи между двамата, размаха ръце и направи знак, че ще хвърли мъжа през борда, ако се приближи до гест. Тогава дойде и Хелги. Той чу обвиненията, които сега се сипаха и върху Тайтър. Хелге изчака мъжа да свърши и се засмя искрено. Каза, че това твърдение е безпочвено, малкият Атле не е убиец, не е и кой знае какъв скалт, просто повтаря кведите, които е чул от други. Кажи някоя строфа от Егил, извика той през рамо. Гест се замисли, но изрецитира началото на откуп за главата. Да, подходящо е, каза Хелге сухо и добави, че гест, за да покаже добрата си воля, е готов да плати обещетение за нанесената обида едно малко обещетение. Гест отново се замисли, но направи каквото му беше казано. Исландецът прие парите с недоволно и сумтяване, хвърли ядосан е поглед на Тайтр и се върна на греблата. Тайтр го последва и седна до него, захапа пете си пръста, заклати отчаяно глава и се оригна няколко пъти, докато мъжът не се извърна отвратен. А корабът не се огласи от смях. Гест седеше с отворената кисия и гледаше среброто, което му беше дала Хелга. Преброи го и откри, че е доста повече от три марки. След това осъзна, че лицето й се е сляло с това на майка му, но си спомняше фигурата и гласа, когато казва: Ослалк ще си намери добър мъж. Но усети глад и всичките му мисли, както обикновено, изчезнаха. Не мога да търпя глад, помисли си той, нито пък студ, но сега е слънчево и спокойно. Колбайн дойде и сложи ръка на рамото му, посочи края на греблото, с което управляваха, и му каза да седне с гръб към релинга и да го постави на дясното си рамо, нали се представя за опитен морж. Лек бриз от сушата довя мъгла над морето, която бавно подмина греблата и продължи навътре към хоризонта. След това отново настана за тишие. Същата нощ обаче излезе вятър. В началото беше лек и промелив, но постепенно стана студен и равномерен, пронизващ и силен. Гест и Тайтр седяха на задната палуба, Гест слушаше глухия вик на платното и виждаше бясната борба на кораба с вълните, на фона на топящата се в мъглата Исландия и знаеше само, че сърцето му е тежко като олово, толкова тежко, че думите отново се скриха някъде в него. Но този път ги прогони вятърът и тайтър, който по едно време се наведе към него и прошепна, че ножът му е бил даден от клепярн. Но не последваха никакви думи, каза той, така че мога да правя с него каквото си поискам. И гест разбра, че докато са вървели през планините, той може би е успял да опитоми едно диво животно, без да го знае, или още веднъж е отървал кожата, без да разбере как. Нито едно от тези неща не го бяха направили по-голям, отколкото беше преди да отмъсти за баща си. Така викингите наричали Иерусалим и Сицилия. Бележка на преводача Голям търговски кораб по времето на викингите. Бележка на преводача Стрели Тайтър страдаше от морска болест през цялото пътуване и постоянно повтаряше, че иска да умре. Гест го видя как се мъчи, повръща и слабее ден след ден. Другите мъже се смееха, а Тайтър се опитваше да се защити, като размахваше непохватно ръце и виеше ядосано, но без нито веднъж да се изпусне и да проговори. За разлика от него, Гест изяждаше всичко, което му попаднаше и усещаше как силите му се завръщат. Той разговаряше само с Хелге и Колбайн, които тихичко го разпитваха за подробностите около конфликта с Нори и най-вече за Клепярн, техния стар приятел. Един и същи вятър сигурно ги прекара през Норвежко море и пристигнаха в Агденес след пет нощи и четири дни. Обаче веднага, щом навлязоха между островите и видяха пред себе си фьорда към Нидарос, настъпи за тишие, след което ги посрещна лек източен бриз, който раздуха всички облаци. Хелге заповяда на хората да свалят платното и да се хващат за греблата. Гест усети някаква непозната миризма. Гората, каза Хелге и кимна по посока на тъмните склонове, които красиво се спускаха от двете страни на фьорда, който навътре се стесняваше като паст на акула. Гест не можеше да откъсне очи от тази странна вълниста маса. Първо бе решил, че това са тъмни скали, но те ставаха все по-високи и зелени, колкото по-напред се плъзгаше корабът по водното огледало. Искаше му се да слезе на брега и да се къпе в гората, да напусне морето и да поглъща нейния аромат и живот. Явно за същото мислеше и Тайтр, чието лице все още не беше възвърнало нормалния си цвят, въпреки, че вече нямаше вълнени. На кораба беше изчезнало безгрижното настроение, самият Хелге беше на штрек, сякаш с цялото си тяло, даваше бързи и резки заповеди, а на колана му се беше появил меч. През това време хората гребяха тихо и внимателно и също изглеждаха притеснени от въпроса какво ли ще се покаже от тази странна паст, под ясното синьо небе и това силно слънце, което не предсказваше нищо друго, освен вечен мир и сънлива лятна вечер в една богата страна. Подминаха няколко стопанства по южния бряг на фьорда, но не видяха нито хора, нито кораби, нито дори лодки. След това фьордът отново се разшири, но други кораби все така нямаше. Хелге заповядаше пнешком да гребат към брега и посочи едно място, където гъстата гора стоеше като стена. Каза да хвърлят котвата, да покрият кораба и да спят там, докато е още тъмно. Мъжете заявиха, че искат да слязат на брега, там да напалят огън и да легнат на тревата. Но Хелги обясни, че в страната може би е имало преврат. Той не знаеше какво се е случило тук през годините, докато го е нямало но превратите в Норвегия не били рядкост, откакто крал Хокон добрият въвел тук новата вяра преди няколко десетилетия. След нестабилното управление на наследника му Хокон Сигурцун последвало това на Олаф Трюгвасон, който посветил живота и тялото си на Христос и загинал в битката при Сволдър, за да може още някой да се окъпе във власт и богатства, този път Ерик, син на Хокон. Той не бил нито християнин, нито езичник – или по-скоро по-малко от двете, както било по-изгодно за него и за многото му съюзници, но пък бил най-добрият двойник, управлявал по тези земи, което означавало, че имал купища врагове. Изобщо да се удържи Норвегия било трудно. А аз съм просто търговец, каза Хелги. Когато се събудиха, над фьорда тегнеше гъста бяла мъгла. Тайтър отново поиска да слезе на брега, но вече се беше съвзел до такава степен, че се остави да го разобедят две порции храна и бира на корем. Хелге каза, че трябва да използват лошата видимост и да навлязат още по-навътре, придържайки се към южния бряг. Стигнаха до малък залив, където той заповяда на мъжете да починат. След това продължиха. Беше все така тихо. Видяха стадо коне да пасат на една ливада зад поредния горист нос. Имаше няколко лодки. Повечето завързани за брега, но на сушата се видяха кораб и три големи рибарски колиби. Хора никакви. На върха на зеления склон обаче видяха къщи. В този миг слънцето разсея мъглата и хелге каза, че вече са разкрити. Сега можеха да продължат спокойно напред. Или да правят каквото искат, вече нямаше значение. Пуснаха на вода лодката, колбайни и още двама мъже се въоръжиха и слязоха на брега. Гест видя как дребният мъж на Газив. Причината сами тръгна нагоре към конете, които очевидно бяха питомни, хвана единия за гривата и провери дъмгата му, след което се обърна и с ръка даде знак на Хелги. Той му върна знака и Колбайн продължи бавно нагоре, вървеше по средата на ливадата така, че да се вижда от всички страни, от време на време изчезваше във високата трева, но тогава вдигаше копието си високо като знаме. Гест погледна въпросително Хелге, който не каза нищо, и Тайтр, който ободрен от толкова много бира, беше сграбчил оръжията си и стоеше в пълна готовност до релинга отпред като драконова глава. Хелге го видя и му направи рязка забележка, от която Тайтр подскочи като изплашено животно, а Хелге грубо се изсмя. Тук живее мой приятел. Каза той и приближи ръка към ухото си. Мъжете, които пазеха лодката, поклатиха бавно глави, останалите продължаваха да седят на греблата, на коленете на всеки един лежеше брадва или меч. Между две от рибарските колиби течеше малко поточе и на гест му се стори, че ромонът му се чува все по-ясно. След това видя движение в гората от двете страни на залива. Вооръжени мъже, които искаха да обкръжат Колбайн и хората му, но Хелги отдавна ги беше забелязал и с подобие на усмивка каза, че са били там през цялото време. Сякаш по невидим сигнал Колбайн се обърна и тръгна обратно надолу едновременно с някакъв непознат, облечен в синя дреха, те се прегърнаха и заговориха на висок глас. От гората излязоха и други, гест чу смях, след това извикаха нещо по посока на кораба, мъжът в синята дреха, Колбайн и хората му се качиха в лодката и загребаха. В страната нямало преврат, Ерик седял на трона по-сигурен от всякога, след като преди 8 години разбил крал Олаф Присволдър и заграбил всичките му земи тук, на север. Но всичко това, незнайно защо притесни Хелге, една грижа измести друга. Той заповяда да разтоварят част от стоките и да ги складират в колибите, а двама от мъжете трябваше да останат да ги пазят. Между тях беше и исландецът, който разпозна гест, и гест се чудеше защо става така, преди отново да му стане ясно, че не разбира нищо, преди вече да се е случило. Продължиха пътя си след обед. Фьордът се стесняваше и разширяваше, стопанствата станаха повече и по-големи, разположени от двете страни, постепенно се стъмни, а в града стигнаха чак късно през нощта. Гест стоеше до Хелге и наблюдаваше как той се издига зад ниската сива растителност. В началото само димът, след това и къщите, които бяха близко една до друга като Фетборг в Исландия, само че с островърхи покриви. Хелге посочи най-високата от тях и каза, че това е църквата на С.В. Клеменс, построена от крал Олаф и наричана още църквата на Олаф, зад нея зеленееше някаква нива, а понататък имаше още къщи и друга църква. Тази на Мария, която не била завършена, когато Хелге е заминавал оттук, а предвид характера на краля Надали и сега щеше да бъде. След това той кимна по посока на Кралския замък. Отпред бяха закотвени два огромни кораба Железния нос и дългата змия, които Ерик беше плечкосал от крал Олаф, както и цяла флотилия датски, исландски и норвежки търговски кораби и няколко бойни с характерните драконови глави на носа. Времето беше ясно и топло, относни дарне стърчаха два кея, там също имаше кораби, а на брега гореше огън и до тях достигаха гласове в светлата лятна нощ. Мъжете поискаха да тръгнат нагоре по реката и да намерят някаква кръчма, в която обикновено пирували, но Хелги отказа, ще ли да хвърлят котва тук и се забранявало използването на лодката, може ли да пият от бирата на кораба. Обичам лодките, измърмори Тайтр на Гест, когато си легнаха. А мъжете вече се бяха заели с бирата. Гест затвори очи и чу, че някой гребе и някаква лодка се удря в кърмата на кораба, някакъв непознат глас заразпитва кои са, кой е капитанът и откъде идват. Колбайн отговори дружелюбно, но увъртайки. След като си тръгнаха, дойде Хелги и донесе две турби и нови дрехи но трябваше да изчакат до сутринта преди да ги облекат. Гест се намираше в Норвегия. Събудиха го чайките. Беше убийствено горещо, изкряща роса покриваше палубата, сгънатото платно и дори хората, които лежаха кой където е сварил. Над града се появяваха все нови и нови димни стълбове, вятърът донасеше на вълни далечните звуци на човешки живот, удари на брадва. Звън на желязо, тропот на каруца, крясъци на животни и човешки гласове. Хелги излезе от каютата си намръщен заради слънцето и им каза да забравят за закуската и да не будят никого, а веднага да тръгват. Те събраха нещата си и тримата се качиха на лодката. Тай три гест гребаха, докато не стигнаха до един от кейовете. Оттам тръгнаха пеша на юг, по брега и стигнаха до две работилници, в които хората тък му се канеха да започват работа, а Гест усети мириса на желязо. Хелге влезе вътре и излезе с едно момче и три оседлани коня. Даде на хлапето няколко монети, след което се метнаха на конете и тръгнаха на юг. Излязоха от града и се отправиха нагоре по гористите хълмове. Гест искаше да попита къде отиват, но си премълча, и вместо това гледаше гората, чудеше и се, слушаше я. Тайтр също не казваше нищо, объркан от това зелено небе около тях, напомнящо плющящи, разкъсани платна. Спряха да ядат до един поток, който течеше по край огромна нива, гест чумочене и детски смях. Хелги им каза да почакат и изчезна. Като се върна, им разказа, че Айстайна и Дисон обикновено гостувал в това стопанство, чийто собственик бил техен общ приятел, но в момента го нямало и не се бил появявал от много време насам, може би се намирал при краля, но те нямало как да отидат при него. А в града има прекалено много исландци, така че и там не можете да останете. Те тръгнаха по край оградата и надолу по един хълм, където имаше някаква колиба. Намираха се в тясна долина, до тях течеше поток, а от среща се издигаше стената на гъстата тъмнозелена гора. Птичите песни пронизваха ушите на гест. Колибата беше наполовина пълна с старо сено. Хелги им каза да влязат вътре и да не си подават носа навън, да не разговарят с никого, а да чакат. Той щял да дойде утре или след една седмица, не бил сигурен кога но селянинът от стопанството знаел, че са там и някой от ратайте щял да им носи храна всяка нощ. Аз ще взема конете със себе си. Седнаха на прага и видяха как Хелги изчезна. Гест рече, че всичко това не му харесва. Тайтър каза, че и на него не му харесва, но... Още повече го притеснява гората, която прилича на мъгла, в нея не можеш да видиш по-далеч от няколко метра и вероятно грешно преценяваш посоките и разстоянията. Да не говорим за ужасното цвърчене на стотици невидими създания сред листата, които не спираха да шумолят и на всичкото отгоре бяха в толкова различни нюанси на зеленото, колкото има бушуващото море. Гест го попита дали вярва, че Хелге ще се върне. Или той иска да избягаме, за да се отърве от нас. Тайтр вдигна рамене и каза, че нищо не мисли. Самия той искал да избяга през онази нощ докато чакали на носък денес. Но Хелгет го бил спрял. Гест измърмори, че нищо подобно не бил забелязал. Тайтр каза, че има много неща, които Гест не забелязва, защото е прекалено заед да яде и спи. Гест и сумтя, а Тайтр се засмя. Не мога да плувам, каза Тайтр след малко, за да поясни защо всъщност продължава да е тук. Но в безопасност ли сме? попита Гест. Ами това зависи от нас самите, отговори Тайтр. Аз обаче не харесвам гората. От тази шумотевица не можем да чуем нищо, нито да видим нищо. Качиха се на близкия връх и видяха стопанството на брега на едно малко разклонете на фьорда. Седнаха на тревата. Слънцето светеше в средата на небето. Насекомите бръмчаха. Птичите песни нямаха край. Гест заспа и се събуди от чужди гласове. Тайтр го притисна към земята и му каза да не мърда. Чуха стъпки, които се приближаваха и после отминаха. Изчакаха още. Наблюдаваха стопанството и собственото си скривалище, но никой не дойде. Тогава Тайтър реши да се върнат долу, но да не влизат в колибата седнаха в високата трева до нея. Стъмни се! Тогава се чуха други стъпки, ратаят с храната идваше. Видяха го да надниче вътре, след това се огледа, вдигна равнодушно рамене и понечи да си тръгне. Но торбата с храната продължаваше да се поклаща в едната му ръка. Затова Тайтр стана и препречи пътя му. Мъжът беше стар и дребен. Той гледаше чужденеца, сякаш не вярваше на очите си, бавно остави храната на земята, заобиколи ги отдалеч и хукна към стопанството. «Ще спим вътре?» – каза Тайтр. Двамата бяха седнали на хълма, когато Хелге се върна на другия ден, този път облечен като богат търговец, в червена копринена дреха с кожена яка и бродирани ръбове, на седлото му висеше лъскав щит, а сброята беше нова от светла кожа. Но той водеше същите коне и изглеждаше още по-неспокоен. Каза им, че трябва да продължат към друга долина на запад долината Оргдал. Яздиха по някаква тясна, лъкатушна пътека в същата висока, колкото небето гора. Хората и в съседното стопанство познаваха Хелги. То беше много по-голямо и там нещата се повториха. Той ги остави в гората, влезе в къщата и после се върна, за да ги заведе в друга колиба. Тя също беше отдалечена и наполовина пълна с старо сено, но изглеждаше по-солидна. Дървена каштурка с покрив, обрасъл с трева, от вратата имаше изглед към нивите, огромното стопанство и фьорда. Зад колибата имаше здрава ограда, от другата страна на която започваше стръмен планински склон, чийто край изчезваше в небето. Тайтр каза, че тук му харесва повече, тук дори птичите песни били търпими. Там живее могъщ главатар, каза Хелги. Той бил някога сред първенците на страната, но бил от хората на крал Олаф. Ерик го пощадил след Сволдър, дори го оженил за собствената си сестра, Берлиот, защото му нямал доверие и от тогава кротува няма друг избор. Гест поиска да знае името му, но Хелге се направи, че не чува и измърмори, че през следващите дни ще се постарае да открие Айстайн, за да се отърве най-накрая от тази безсмислена задача да продаде стоката и да тръгне на юг към Бьоргвин. Там щял да спазари останалите товари и да отплува, щял да прекара зимата на Оркнейските острови, където живеело семейството му след смъртта на крал Олав. «Вече не се чувствам добре в Норвегия», каза той, без да обясни защо. Не щете за нужно и да им каже причината за внезапното си лошо настроение. И отново взе със себе си конете. Дните се влачиха. Времето беше все така хубаво. Ден и нощ. Когато не се излежаваха в сеното, двамата се разхождаха из гората и ловуваха. Тайтър направи лък и научи Гест да стреля с него. Гест никога нищо не улучваше. Тайтър уби няколко зайци и дори един млад елен, който одра и изкорми с алчно любопитство. Винаги отиваха в друга долина, когато искаха да напалят огън. Постепенно Гест започна да стреля по-точно. Тайтр откри някакъв нов вид здраво и гъвкаво дърво, което не се намираше в Исландия, и направи на Гест по-малък лък. С него нещата се получаваха още по-добре. Всяка нощ при тях идваше един роб и им носеше храна мляко месо и хляб, понякога дори риба. Той никога не казваше нищо, а те не питаха. Гест забеляза, че става неспокоен с приближаването на нощта, започваше да си мисли, че Хелге няма да се върне, че най-накрая се е отървал от тях и вече е някъде в открито море. Но главната причина беше, че с нетърпение чакаше роба, защото не можеше да понася глада. Кога ужасяващото му пътешествие през Исландия щеше да напусне тялото му. «Ти си прекалено дребен», каза Тайтър. И не за първи път Гест имаше чувството, че дивакът е в състояние да чете мислите му. От време на време виждаха хората от стопанството, но винаги отдалече. Те започнаха косидбата долу при фьорда и постепенно запъплиха нагоре по хълма. След време щяха да стигнат и до подножието на планината. Гест никога не бе виждал толкова трева, птичите песни вече не му пречеха, а Тайтр все по-често повтаряше, че гората му харесва. Казваше, че тя добре ги крие и въпреки, че не нищо не се виждаше или чуваше, това все пак въжеше за всички. Гест отбеляза, че Тайтр доста често си сменя мнението. Той вдигна рамене и рече, че не разбира за какво става дума. Една сутрин Гест седеше на прага, държеше в ръце ножа на Один и изрязваше главата на Гуштер в края на една тояга. По-рано беше видял Гуштер и дълго го беше изучавал. Животното не помръдваше, дори не трепна. След това изчезна сякаш бе някакъв сън. Тайтр излезе с гръм и трясък от колибата и когато видя огромната прилика, изплашено отстъпи назад. Гест се засмя, размаха тоягата като меч и подгони Тайтр, като я навираше в лицето му. Той направи рязко крачка. Встрани издърпа пръчката от ръцете му, сдъвка главата и изплю парченцата дърво на поляната. От тук нататък си прави всичко сам, каза той и захвърли тоягата в гората. Гест намери ново парче и продължи да си дялка, а тайтър се скри сред дърветата по нужда. Когато се върна, седна малко встрани и го загледа ядосано. Но след време се приближи и попита гест как го прави. Той му показа и тайтър пробва със своя нож, но когато видя, че не се получава, поиска този на гест. Нямаше никаква полза, погледна недоволно резултата и разби парчетата дърво едно по едно. След това стана, изчупи лъка, който преди това беше направил за гест, също и стрелите. Развика се, че лъкът не струвал. Сега трябвало да отидат в гората и да намерят нов материал, за да може Гест сам да си издялка лък, следвайки опътванията на Тайтр. Гест върна ножа в канията и каза, че няма нищо против. През целия ден се занимаваха с лъка. Тайтр изряза тетива от кожата, на която спяха и го натегна. След това се загледа в него и каза, че не вярва на очите си. Много лъкове бил виждал през живота си. Такива, които принадлежали на най-могъщите главатари в Исландия и били правени във Франция, Ирландия и Англия, но те не можели да се сравнят с този. Все пак дървото трябвало първо добре да изсъхне, затова на първо време гест трябвало да го натяга само когато го ползва. След това бързо стана отново сериозен и го протегна обратно на гест, сякаш връщаше някакво безценно, но забранено съкровище, врътна се, и се скри в гората. Гест му извика да се върне, но Тайтр не чуваше. Той изчака малко и след това се върна в колибата. Тайтр не беше там. Вечерта дойде след това и нощта, а той не се връщаше. За първи път Гест заговори роба, който носеше храната. Попита го дали е виждал спътника му. Робът поклати глава и направи знак, че иска да получи обратно съдинката си. Гест я изпразни и му я подаде. Мъжът я взе, но не си тръгна, а стоеше и сякаш обмисляше нещо. Гест го попита дали иска да му каже нещо. Той отрече, но след малко каза, че много би искал да опита от хляба. Гест го зяпна очудено. Мъжът повтори, че би искал да опита хляба. Гест погледна храната, хлябът беше царевичен, изпечен върху някакъв плосък камък или в тиган. Гладен ли си? попита той. Не ти ли дават храна? Мъжът вдигна рамене. Гест отчупи парче от хляба и му го подаде. Мъжът го погледна внимателно, пъхна го в устата си и дълго дъвка. Внезапно направи отвратена гримаса и изплю хляба. В очите му имаше сълзи, сякаш беше погълнал отрова. Гест също пробва хляба. Вкусът беше чудесен, както обикновено, дори беше свеж. Какво има? попита той. Не ви ли дават от този хляб? Робът го погледна несигурно и поклати глава, а след това бързо кимна, сякаш за да заличи казаното, преди да е добило съдбовно значение. На гест му хрумна нещо. Кой ти дава храната? попита той. Тази, която ни носиш. Никой! Никой! Какво искаш да кажеш? О, те управителят! Той ми заповяда всяка нощ да взимам храната, която стои на пейката пред къщата за готвене и да я носи тук. Не трябва да разговарям с вас и на никого да не разказвам какво правя и да продължавам така. Докато на пейката вече няма храна, гест се усмихна леко. Ето, че говориш с мен. Робът отстъпи няколко крачки назад и неспокойно се огледа. Беше светла, лятна нощ, на небето имаше няколко бледи звезди и до тях долиташе нежното шумолене на огромните трепетлики. Разказва ли си за нас на още някого? Се сети да попита Гест. Не, каза мъжът твърдо. Според Гест, той бе на около 60 години и за голямо щастие не беше много по-висок от него. Но очите бяха червени и изплашени като на уморена риба, а в устата му липсваше зъб и думите му приличаха на тъпи ножове. Беше облечен в дрипи като тези, които гест и тайтър трябваше да свалят, преди да се качат на кораба на Хелге. Добре, каза гест, и аз няма да разкажа на никого, че си ял от хляба ми. Сега можеш да си тръгваш. Робът го погледна изплашено, благодари няколко пъти и се скри безшумно във високата трева. Гест спа сам и спа лошо сънува сняг, който му стига до подмишниците, и мраз, който тръгва от стъпалата му и нагоре по. Краката загнездва се в слабините, пропълзява към корема му, а в момента, в който трябваше да обхване гърдите му и да спре дишането, Гест забеляза ослаук в края на снежното поле. Започна да вика, но тя беше заета да се смее на нещо, което беше извън полезрението му. Той отново закрещя – и се събуди от собствения си глас. Беше мокър от корема надолу. Прие това като лошо знамение. Но в този миг чу, че в гората нищо не се случва, а това му се случваше за първи път. Гласът на гората му беше станал познат като тътена на водопада на Хитаро. Гест стана и отиде при потока да се измие, а след това продължи до мястото, където Тайтр беше открил новата дървесина за лъковете им. Гест беше забелязал, че тези, които бяха правили до сега, включително и последното произведение на изкуството. Губеха силата си, ако ги обтегнеш отвъд от определена точка, сякаш гъвкавостта на дървото се губеше пропорционално на силата, която се прилагаше върху него. Може би това имаше нещо общо с формата на парчетата. Той отряза две еднакви парчета, като започна от основата на дървото и продължи нагоре по стъблото, така, че и двете имаха извивка в края си и спили ги. И ги завърза едно за друго с кожени върви на мястото, където щеше да бъде дръжката. Двете парчета бяха станали едно цяло. Обаче Гест не поиска да натяга лъка, чакаше Тайтр. Той се върна чак след обед, беше раздразнителен, мълчалив и видимо гладен. Гест го попита къде е бил, но Тайтр не искаше да отговори, само попита дали е останало ядене. Гест му даде храната, и каза, че е направил нов лък за него. Тайтър хвърли поглед на лъка, преглътна и каза, че това не е никакъв лък. Прилича на змия. Гест го помоли да го натегне, но в обратната посока на това, което прави обикновено. Тайтр вирна глава и отказа. Лъкът не го е интересувал. Гест спокойно реши да го изчака да се наеде и да премисли. Мина доста време. Все пак Тайтр грабна лъка и го натегна, както гест го беше помолил, така че извитите краища застанаха успоредно на тетивата. След това обтегна лъка, пусна тетивата и отново я опъна, но този път с повече сила. Накрая погледна гест с големи очудени очи. Това откъде го знаеш? Попита той и опъна лъка с все сила, а когато го пусна, тетивата пропя като арфа. Тайтр високо се изсмя и повтори всичко. После отвори турбата си и изтърси съдържанието и е на тревата. Вътре имаше две животни, с рунтави опашки и няколко парчета желязо. Това тук, каза той и рит на едното звърче, мисля, че е катерица. Но това със сигурност са върхове на стрели, добави той триумфиращо. Гест ги погледна. Не бяха плоски, а споени заедно, два по два, така че приличаха на кръстове, като ги погледнеш отгоре. Наричат се жила и могат да пробият дори броня, стига лъкът да е достатъчно силен. Ела! Изтичаха до мястото, където бяха открили твърдото дърво, и тайтър каза на гест да отреже парчета за стрели тук, тук и тук. Самият той явно нямаше намерение да участва в работата. Когато се върнаха в колибата, обясни на гест как да прикрепи първото жило и да го завърже. След време каза, че е доволен, хвана новия лък и излезе навън, постави стрелата, опъна тетивата до скъсване и стреля право нагоре. Стояха и гледаха как стрелата изчезна в небето. Стой до мен, каза Тайтр. Няма вятър, така че ако стрелата е права, трябва да падне само на няколко метра от тук. Ако е крива, никога няма да я намерим. Зависи дали ти си е изстрелял правилно. Каза гест и не мръдна от мястото си. Тайтр го погледна раздразнено. Тогава ще загубим не само стрелата, но и жилото, продължи гест. Тайтр отговори кисело, че няма да е голяма загуба, ако изгубят една крива стрела с жило или без жило. Но се усмихна широко, когато забеляза, че гест започва да поглежда нагоре. Каза, че ако стрелата е права, няма да е добра идея да се стои на друго място, освен до него, защото е стрелял точно, винаги го правил. А стрелата била права, защото Гест я е изрязвал. Гест премисли и застана плътно до Тайтр, а на земята пред тях нещо тихичко тупна. Тайтр се засмя високо. Вдигна стрелата и я почисти и каза на Гест да изреже още кожени върви за да може той сам да привърже двете части на лъка, защото малко поддавал. Гест внимателно отряза едно дълго парче. Тайтър донесе вода в едно корито и накисна кожата, сряза старите връзки и поклати. Впечатлен глава, като видя, че двете парчета са съвършено еднакви и прилягат чудесно. След това ги увърза плътно, така че около дръжката се виеше плавна спирала вдигна лъка и заяви, че това е най-красивото оръжие, което някога е държал в ръцете си. Остави го да съхне на слънце, докато гест изрязваше в стрели за останалите жила. Тайтр ги изстреля една по една в небето и те всички паднаха в краката му. През следващите дни Тайтър застреля един стар елен и няколко зайци. Гест оцели някаква горска птица, а нощите прекарваха на открито, Тайтър се смееше през цялото време и не се умори да хвали Гест за сръчността му. Но един път Гест предложи да променят положението на лъка, когато стрелят. «Дръж го по изправен така», каза той, или направо вертикално. Тайтър го послуша и не оцели, измърмори, че не всичко, което Гест измисля, е еднакво умно. Но Гест го помоли да продължи постепенно стана по-добре. Но настроението на Тайтр не се оправи и той продължи да си стреля както може. Гест от тук нататък държеше лъка вертикално и започна да стреля по-добре от Тайтр. Тогава Тайтр седна с лъка в скута си и каза, че Гест го е обидил. «Добре, че си малък», каза той. Седя там дълго време, после стана въздъхна и започна да стреля като Гест. На следващата сутрин валеше дъжд, първият им дъжд в Норвегия. И той не приличаше на ситното рамене в Исландия, валеше тежко право надолу и продължи през целия ден. Потокът, до който си бяха направили лагер, излезе от коритото си, посипаха се буци пръст. Навсякъде имаше мъгла и не видяха никого от ратайте, когато се върнаха в колибата, затова Тайтр поиска да напали огън да си изсушат дрехите но веднага, щом влязоха, чуха тропот на копита и цвилене, после гласа на Хелге. Той стоеше на прага, облечен в същата алена дреха и мокър до мозъка на костите си. Обясни им, че е намерил Айстайн Айдисон и че исландецът ги чакал в стопанството. Тайтри излезе и погледна Хелге внимателно, сякаш беше питомно животно, което е подивяло и трябва отново да се опитомява. После му показа лъка. Хелге го погледна с окото на познавач и кимна. Но вдигнал са катената си ръка в знак, че такива оръжия не му носят радост. След това махна нетърпеливо по посока на стопанството. Но Тайтр го хвана за раменете, погледна го и заяви, че може да разчита на него. «Можеш да разчиташ на мен», каза той. Хелге го погледна въпросително. «Хубаво!» Тайтр кимна доволно и метна лъка на рамо. Сградите бяха много по-големи, отколкото изглеждаха от подножието на планината. Всичките бяха от солидно дърво. В главната къща трябваше да минат през две стаи, преди да стигнат до голямата зала. В първата, като някаква сянка, се появи робът с храната. Искаше да вземе оръжията им. Хелге нямаше никакви, гест послушно даде своите, но Тайтр не искаше да се раздели с лъка си, старецът можеше да вземе стрелите. Влязоха във висока, продълговата стая, в двата края на която горяха огньове. Нямаше никакви легла до стените, само две дълги маси с пейки, малка масичка до отсрещното огнище, на която стояха някакво корито, поднос, малки бачонки и халби. Едната стена беше покрита с одеяла, над краищата на всяка маса горяха факли в железни поставки и на играещата им светлина гест видя, че одеялата са картини разпозна образа на Христос. Някакви сгради с куполи, които сигурно бяха църкви, мъже в дълги, шарени дрехи и позлатени шлемове. Имаше няколко странни кораби, които приличаха на сандъци и огромно множество ездачи на миниатюрни коне, които приличаха на агнета. Всички те носеха кръстове на щитовете си и бяха така майсторски изтъкани, че той сякаш чуваше песента на птиците в лазурното небе. Което се простираше над и под тази могъща колона. Хелге ги помоли да седнат до тримата мъже, които мълчаливо се хранеха в края на едната маса. Гест седна и се загледа в сцената зад гърба на Тайтр. Мъже в женски дрехи водеха стадо овце и някакви гърбави коне през топло море от светъл пясък. Едва когато погледът му потъна в златната звезда, ниско над хоризонта, той забеляза мъжа, който седеше под огасналата факла в края на масата. Някакво огромно същество спотейло се в собствената си сянка, с очи скрити в дълбоките бръчки. Чертите на лицето бяха остри, гъстата сиво жълта коса беше притисната зад широкия череп, а от двете страни на дървения поднос лежаха две огромни ръце, които обаче не докосваха храната. Мъжът не обръщаше внимание на гостите. А говореше тихо с две момчета, които си играеха до него на пода. Гест стана, приближи се до него и го поздрави. Мъжът кимна бавно, но и този път Гест не успя да улови погледа му. Някакво куче се промъкна до него от сянката зад огнището и започна да души обувките и краката му, настръхна и зарамжа. Гест започваше да става неспокоен, но в същия момент Онзироб се върна заедно с някаква възрастна жена която сложи на масата храна и бира, и с нисък мъжки глас ги подкани да ядат. Гест опита първо внимателно, убеден, че това ще е последното му ядене в живота. Но погледът му отново се изгуби в приказния пустинен пейзаж. Този път три други фигури биеха на очи, трима мъже, лицето на единия беше съвсем черно, а само дрехите му изглежда струваха повече от всички богатства, за които Айнар беше разказвал. Гест каза на Тайтр да се обърне, но той се беше концентрирал върху храната и препоръча и на Гест да направи същото. Нали той все за ядене мислял? А тук имаше все пак пушена риба и хляб колкото си искаш мляко месо. Но защо Гест не можеше да се довери на спокойствието на Тайтр, който никога не бе грешил, откакто го познаваше? Дивакът вече бе успял да опитоми и гората, защото се учеше от това, което не се случваше, от нападенията, които не идваха. Но ето, че Хелге се върна заедно с някакъв мъж, в когото Гест веднага разпозна Айстейн Едисон, исландецът, за когото Клепярн им беше разказвал техният Спасител. Но Гест видя в този мъж две странни неща. Първо, той беше ужасно млад, може би само с няколко години по-голям от Гест. И второ, нямаше нито един косъм на главата, аз нетърпеливо движение забърса капките вода от гладкия си череп, докато отиваше заедно с Хелге да поздрави очтиво главатаря. Огромният мъж отново кимна бавно, размени няколко думи с тях, след което се концентрира върху момченцето, което си играеше на пода. Хелге дойде при Гест и Тайтр и им прошепна да го последват навън. А яденето, каза Тайтър с пълна уста. И картината помисли си, Гест. Взеха си обратно оръжията пресякоха една прясно разорана нива и влязоха в някаква горичка, а Хелге ги зяпаше, сякаш очакваше нещо от тях. Нощта вече беше настъпила. Гест отново се приготви да посрещне това, което можеше да се случи, със същото примесено със страх, любопитство, с което беше очаквал падащите стрели. Дъждът валеше тежко над гората, не се чуваха птичи песни, но някъде отдалеч долиташе тътенът на водопад като неразделна част от лошото време. Гест хвана здраво дръжката на брадвата си, щом видя, че тайтр на половина му е обърнал гръб, както обикновено заставаше, когато искаше да го защити. В същия момент обаче на лицето на Хелги изгря усмивка. «Това е Айстайн Айдисон», каза той и постави усъкатената си ръка на рамото на Гест. «Той е дошъл да ти помогне». Сега Айстайн изглеждаше още по-млад, макар и да бе висок почти, колкото тайтър и облечен като богаташ. Беше слаб и леко прегърбен, на пояса му висеше колан, а на рамото си беше метнала една обкована със сребро брадва. Върху голия череп бе нахлупена шапка, която подхождаше на дрехата му. През цялото време той гледаше безизразно земята пред себе си. Гест чу някъде в мрака зад себе си коне. Хелге разказа, че главатарят там вътре се казвал Айнар Айндридасон, наричан още тетивата, повтори още веднъж, че той се е бил на страната на крал Олав Присволдер, но Ерик го бил пощадил и дори му дал сестра си за жена. Така че това е последното място, където някой би търсил убиеца на Вига Стюр. Гест усети, че дишането му се нормализира. Той дръпна Айстайн на страна и му разказа историята си. Но много преди да свърши, Разбра, че исландецът не е имал ни най-малка представа в какво се замесва. Той през цялото време хвърляше ядосани погледи на Хелге, който бе. Започнал да се боричка с тайтър, клатеше отчаяно мократа шапка и не вярваше на ушите си. Откъде мога да съм сигурен, че си спечелил на своя страна толкова много добри хора тук и в Исландия. Гест извади от кесията си знака, даден му от клепярн. Един пръстен. Донесен от Миклагард. И Айстайн внимателно го разгледа. Братът на Вига Стюре бил в свитата на крал Хокон, каза той натъртено. А аз съм в свитата на сина му Ерик. Така че не само от исландците тук трябва да се страхуваш. Но няма начин да останеш тук при Ейнар, защото Хелгия не е прав, че Ерик му има доверие. Кралят няма доверие на никого. Ничие кралство няма да е вечно. Засмя се Хелге, който беше седнал върху Тайтр и го млатеше по гърдите. Дори това на Ерик. Айстайн го помоли да стане и да му обясни защо го е домъкнал тук под предлог, че Айнар иска да говори с него. Но Хелге се направи, че не чува въпроса и Айстайн кимна по посока на Тайтр, който се беше проснал мокър на тревата. И той ли убил някого? Не в Норвегия, отговори Гест бързо. Исландецът помисли малко, преди да измърмори да го последват в гората, където ги чакали четири коня. Те се качиха и тръгнаха към фьорда. След това се прехвърлиха на някакъв кораб. Айстайн каза на хората да гребат към града. Гест лежеше в мрака и мислеше за картините. За онзи черен мъж в компанията на двама бели в някаква пясъчно-жълта палатка, до тях имаше маса с три големи златни топки, които разбира се нямаше как да са злато, а по-скоро някакви плодове, защото всичко, което човек вижда, но не разбира, се запечатва в паметта му и иска своето обяснение. Като някакъв страх или глад то вибрира и разрушава спокойния ход на мислите. Но защо не може да види това, което вижда Тайтр, заплахата или безопасността? В момента дивакът лежеше отвън и хъркаше като умиращ вол, докато гест с нетърпение чакаше сънят да го отърве от глада. Но това не се случи. Преди да разбере по дишането на Хелге, че е заспал, продължаваше да е тъмно, когато се събуди, и все така убийствено топло слънцето светеше някъде ниско, той беше сам и на кораба бе тихо. Отвори и видя тайтре да се прилича на слънце с притворени очи, облегнал се на Релинга. Не се чуваше друго, освен леките вълни, гласовете на няколко чайки и далечните звуци на града, отново бяха на пристанището, завързани за кораба на Хелге, но никой от моряците не се виждаше, нито дори Хелге и Айстайн. Слязоха на брега, каза Тайтр и Гест, с очудване забеляза тревожна бръчка на челото му. Той си играеше с тетивата на новия лък и избягваше погледа му. Гест си спомни как един път в исландските планини го беше попитал откъде е от кой род и Тайтр беше отговорил от тук – махнал с ръка към простора. За какво мислиш? Попита гест и се нахвърли върху един поднос с храна, който стоеше върху бъчвите до мачтата. Мисля, каза големият мъж и продължи мълчаливо да го прави. Гест го наблюдаваше дъвчики. Отново се чудиш дали да не избягаш. Попита той. Тайтро го погледна ядосано, но веднага затвори очи. Ако хванеш лъка и пратиш една стрела в града, Можеш да убиеш някого там, каза Гест, бодро. Но Тайтр не искаше да говори за лъка, помоли Гест да седне и да си трае, вече бил уморен от него и от странните му приказки. Гест вдигна рамене, отиде на носа на кораба и легна по корем, за да наблюдава града. Слънцето напече гърба му и той заспа, а Тайтр мислеше. Едва след обед видяха някаква лодка да се отделя от Кея, и да се приближава към тях, в нея имаше само двама мъже, Хелге и Айстайн, последният изглеждаше все така враждебен, но вече малко по-решителен. Той даде на гест една турба с дрехи и го помоли да ги облече, след което го разгледа, метна за проба една брадва на гърба му, но после я махна. Накрая каза, че гест може да остане при него през зимата. Гест благодари. Ами тайтр. Попита той. Той ще замине с Хелге. Гест погледна големия мъж, който продължаваше да седи с затворени очи и очевидно вече знаеше за това решение. Отиде и застана пред него в новите си дрехи. Тайтр стана и го погледна подчертано презрително. Гест го попита дали иска да отиде с Хелге на Оркнейските острови. Тайтр се озъби, а мускулите на челюста му заиграха по трошевата брада. Гест се усмихна и му даде меча, подарък от Торштайн. Каза му да вземе и него, и така щял да има две оръжия от Гест, или дори три, ако броим лъка. Тайтр го пое и го гледа дълго и измъчено. Никога не съм имал приятел, каза Гест. Тайтр отвори бавно уста и каза, че и с него било така. Гест се обърна към Хелге и му благодари за помощта и добави, че той винаги може да разчита на Тайтр. Тайтр не бил такъв, какъвто изглеждал. Хелге се усмихна и каза, че знае това. Гест му даде половината от парите, които бе получил в Бьо. Хелге не поиска да ги вземе. Тогава вместо тях Гест му даде щупения пръстен, подарък от Хелга, и каза, че това е толкова нищожен подарък, че дори Хелге не би могъл да му откаже. Не е прекалено голям, е, засмя се Хелги прав си, каза Гест. После се сбогуваха. Айстайн и Гест се качиха на лодката и загребаха към брега. Същата вечер Хелге вдигна котва и заплува по фьорда, използвайки лекия източен вятър. Така викингите наричали Константинопол. Бележка на преводача. Стрелка нагоре. Бог, Айстайн Айдисон живееше в Норвегия от почти две години. Той беше християнин, но се разбираше добре и с езичниците, и с едноверците си, защото рядко спореше с тях и винаги им даваше съветите, от които имаха нужда. Самият той каза това, но с нотка на съжаление в гласа, сякаш да си обграден само от приятели не е задължително хубаво. Гест кимна, но не се усмихна. Завързаха лодката на брега и тръгнаха между къщите по една пътека, която ги поведе между две жълтеещи полета, и надолу към някакво село до реката, чието къщи изглеждаха недостроени и изоставени. Една беше опожарена, на друга двама мъже правеха покрива. Някакви хлапета бутаха количка с чекъл към реката, където на малкия е и разбит кей бяха вързани няколко лодки. Други хора не се виждаха, а нямаше и много животни. Айстайн му разказа, че крал Олаф искал от тук да започне строителството на града, на своя собствен град в чест на Бога, но ярловете винаги предпочитали да отсядат в Ладе и сега всички дейности били съсредоточени там. Стигнаха до една недовършена църква, която имаше само три стени и половин кула. Беше църквата на Мария, а свещеникът в нея се оказа приятел на Айстайн. Казваше се Кнут Гормсон, беше роден в Хедебю. Дания и живееше в Норвегия от времето на крал Олав. Сега работеше упорито, за да може тази църква да стане малко позавършена, отколкото беше, без да привлича повече внимание от това, което за спалото му паство можеше да изтърпи. Гест не го хареса от първата минута, защото беше нисък и набит и избягваше да го гледа в очите, сякаш той също не се наемаше с задачата да го скрие по собствена воля, сигурно Айстайн държеше нещо срещу него – защото изглеждаше изплашен, слаб и притеснен. Гест щеше да спи в една стая над конюшнята до църквата, когато беше невъзможно да остане в ладе. Там пък щяха да го представят като слуга, трябваше да си държи устата затворена и да прави каквото му кажат, без да се оплаква, като някакъв роб. Гест се съгласи на Всичко това, а погледът му се плъзна по тихата, сива река, която заедно с морето превръщаше носа, а и града в полуостров с формата на капка, който вероятно беше лесно да защитаваш, но трудно да избягаш от него. Но всъщност нищо от това нямаше значение. Гест беше послушен през цялата зима, стоеше зад Айстайн, когато той ядеше заедно с свитата си, или с други главатари, и до него, когато се хранеше сам, спеше на една пейка пред вратата му, Грижеше се за дрехите, оръжията и конете му като истински прислужник и изобщо не говореше. Но очите и ушите му винаги бяха на штрек, особено когато кралските скалдове бяха наблизо, Халдур неверника, Ейов додаскалт и най-вече внукът на егил Скала Гримсон, Скиулетур Штайнсон, който беше не само легендарен войн. Участвал в битката при Сволдър на борда на Железния нос но и знаеше стотици кведи за кралете и ярловете на древността, които беше готов да изрече, без да чака втора покана. Най-много харесваше прочутата банда Драпа, една от кведите на Ейлов, в която бе описано как Ерик Ярл едва 2 на 12 годишна възраст убил тъста на баща си, а след това избягал в Дания, за да се посвети на легендарните си бойни походи, от които завинаги щеше да се помни битката срещу Йомс викингите при Юрунгавок. Гест запомни всички кведи без особени проблеми. На няколко пъти му се отдаде възможност да види отблизо и самия Яро Ерик Хокунсон, който му направи много силно впечатление с такова достоинство на лицето, осанката и одеждите, каквото не бе съзирал от друго живо същество, дори оснори годи. Гест съчини много кведи за него, но никога не ги изрече, само си ги мърмореше под носа и съжаляваше, че в тази страна е просто един жалък беглец, неканен гост, когато всеки има правото да прогони. Искаше да бъде кралски скалт и да се къпе в уважение и богати дарове. Тоест, още веднъж беше измислил нещо, което да иска да стане, без това да е възможно. Свещеникът Кнут след време забеляза това възхищение и една вечер каза на гест, че Ерик всъщност бил смешно и помпозно човече, което нямало да бъде помнено за друго, освен кървавите бани, които устройвал и от които все пак успявал да се измъкне жив. Защото той не вярва в нищо, добави Кнут, и не планира да използва властта си за друго, освен да успее да я задържи. Гест сметна, че изказването подхождаше повече на страхливото и скромно поведение на Божия служител, отколкото на грандиозното впечатление, което му беше направил ярлат. Но Айстайн се усмихна, когато чу за мнението на Кнут и разказа на Гест, че когато той самият, баща му и братята му били покръстени, те се заклели във вечна вярност не само на Христос, но и на крал Олаф и от тогава никога не са се колебали за нищо, било то на небето или на земята и не са изпитвали страх, но Гест поклати глава и каза, че му е странно, че Айстайн служи на човек като Ерик. Все пак, нали, той е бил най-големият враг на Олаф, неговият убиец. Айстайн му хвърли любопитен поглед и каза, че не е в негова власт да определя кой да управлява Норвегия. В чия тогава? попита Гест. Ако не е в властта на свитата, Айстайн се засмя. Сигурно и Бог има какво да каже. Той завърши разговора, като се затвори в себе си, както правеше обикновено, когато искаше Гест да млъкне. През есента не пристигна нито един кораб от Исландия и в живота на Гест почти нищо не се промени, освен че най-накрая успя да се почувства сит и да усети поне частица от онази сигурност, която бе изгубил някъде там в детството си, сред тътена на Хитаро. Когато Айстайн беше на път заедно с кралската свита, Гест живееше в обора до църквата, която свещеникът Кнут тайно наричаше църквата на Олаф. Въпреки, че такава вече съществуваше в града, беше построена от самия крал, но и в нея църковният живот в момента накуцваше. През останалото време живееше в Ладе и постепенно стана част от свитата, но не като самия себе си, а като дребната сянка, която следваше Айстайн Айдисон по петите, Подаваше му оръжията и халбите сбира, сякаш това му доставяше особена радост. Като предан слуга, покорно норвежко куче, което си затваря устата. Всичко това беше по план. Но след време Айстайн започна да нарича гест умен човек, когато бяха насаме, и не криеше, че му е приятно да разговаря с него, особено за новата вяра. Това беше тема, която интересуваше гест доста по-малко от сагите и кведите на скалдовете но той продължаваше да вижда пред себе си картините на стената на Айнар от Ордал като някаква тръпка в тялото му, последната следа от глада или студа. И една нощ през Юли Айстайн го събуди и го покани да дойде с него и да чуе проповета на Кнут в църквата. Свещеникът на няколко пъти бе нападал гест с нещо, което наричаше сермо, нецесария или морални поучения, защото беше страшно недоволен от безразличното отношение на исландеца към Бог и тази среднощна меса бе започната с заслужени упреци към гузното паство. Подозирам, че за много от вас звънът на църковната камбана е същото като блеенето на овцете или мученето на кравите. Но когато Христос се родил, всички хора на земята били включени в един дълъг списък, включително и северняците, колкото и грешни да са, също и черните хора, русите, крале и роби също. А това не значи ли, че Бог сам е записал имената на избраниците си в книгата на живота. Хубаво е станало, че Христос се родил в Витлеем, което означава домът на хляба. А и Бог сам е казал, аз съм живият хляб, който слезе от небето. Гест хареса тези думи, те имаха специален звън като кведите и историите. След като паството приключи участието си в Божията вечеря и яде от тялото му, Айстейн каза, че трябва да влязат в къщата и да изчакат Кнут, защото той искал да говори с тях. Полунощ отдавна бе минала. Беше ясно и много студено. Айстайн разпали огъня и сложи храна на масата. Кнут дойде след малко, погледна гест с изкрящите си очи и каза. Христос слязал от кръста право при мъртвите фада. Той разбил огромните железни порти и стъпкал сатаната, Приковал го с огнени окови. След това протегнал ръка на всички праведни души от всички времена и страни и ги извел от царството на мъртвите, както вече съм ти разказвал много пъти, без да си ми обръщал внимание. Но въпросът е в това, че той дал на хората свободна воля, с което ги поставил над ангелите, за които не съществува друга воля, освен Божията, и наредил нещата така, че между тях да има мир по-скоро. Между тези, които имат добра воля. Ти имаш ли добра воля, Торгест, Торхаласон. Това искам да те попитам сега. Той млясна, за да се убеди, че думите са с правилния вкус. Но очевидно не чакаше някакъв отговор, защото погледна храната, която Айстайн беше извадил. Хвана парче хляб, сякаш щеше да му даде просветление и каза на Гест да го пита нещо. Гест не разбра какво има предвид. Той нямаше никакви въпроси но измърмори, че проповета е била хубава и особено онова за думите, които понякога означават много повече от това, което си мислим. Да, да, прекъсна го отчето нетърпеливо и сложи хляба в устата си. Ти искаш да ме попиташ нещо. Помисли си. Гест мисли дълго и накрая каза само едно изречение. Убиецът на баща ми беше от твоята вяра. Кнут спря да дъвче и го погледна насърчен или по-скоро насърчително. Не би ли могъл все пак да обърне това изречение във въпрос? Гест каза, че е чул скалда Евин Финсон да разказва за синовете на крал Ерик, кървавата секира, които убили първия мисионер, крал в Норвегия, хокун възпитаника на Адалстайн. Убийците също били християни, а кралят освен това бил собственият им Чичо. Отец Кнут се замисли. Злоупотребата с Божието Слово е стара колкото самата вяра, по-стара от рода на красивокосите. Съществуват истински християни и такива, които се преструват, има предатели и еретици. Но Гест го прекъсна и каза, че не иска да бъде нито благославен, нито покръстван, ако това е целта на разговора, преди да е видял неоспорими доказателства за Божията благодат и милост. За негово чудване Айстайн и Кнут признаха, че това е негово право. Но ти вече чу думите. Позасмя се Кнут и се тупна по бедрото. Това прозвуча като някаква присъда. Гест видя, че Айстайн също се усмихна и от това не се почувства по-добре. Отец Кнут още не беше навършил 30 години. Нисичък и слаб, с буйна светла коса и живи усмихнати очи, с които той постоянно. Гледаше в земята или някъде настрани, сякаш се страхуваше да не го хванат да прави нещо лошо. Ръцете му винаги бяха сключени, независимо дали за молитва или просто едната почесваше охапано от бълха място или пък режеше някой твърде дълъг нокът. Тези ръце винаги бяха заедно, като врагове, които не се изпускат от поглед. За гест това беше първата симпатична черта у този загадъчен човек. Само две седмици по-късно Ярлат прати Айстайн с два кораба на юг да събира данъци, и гест трябваше да прекара повече време при свещеника, който никога не го пускаше навън през деня. Поръчваха му да сече дърва, да чисти на конете и на прасетата, или да помага на стария коняр, като пази в хамбара да не влизат мишки и плъхове. Освен това, постоянно трябваше да слуша поучителните речи на Кнут. Понякога той ги четеше от книги и направо ги превеждаше, други цитираше по памет. Той можеше да възпроизведе десетки легенди дума по дума и имаше впечатляващо количество книги благодарение на дългата и предана служба при крал Олаф, проповедите на папа Григорий и институциите на С.В. Касиан, които бяха тема на вечни спорове с отец Осгайр от църквата на С.В. Клемес. Тук беше и историят с Лесиастица отказ от дийци Тедей, а най-високо се ценеше джема Анимае на Хонориус, която му беше подарък от архиепископа на Бремен при посвещаването му в свещенически сан. В нея ясно бе описано за какво трябва да мислят Божиите служите, когато вдигат Божий дом върху неразорана почва. Четирите ъгъла са като четирите Евангелия, северната и южната стена са съответно евреите и неверниците, Бог е всъщност предната стена, която обединява връждуващите, олтарът е Христос, т.е. висшата любов, подът е от унижение, а таванът – вечната надежда за вярващите, за гест и дори за тези, които вървят по най-грешния път. В момента в църквата на Кнут липсваше именно едната от късите стени, на нейно място беше окачено кафяво корабно платно, за да предпазва от вятъра и снега. Според гест именно Бог липсваше, за да свърже християните и езичниците – и той предложи да направи тази стена. По този начин щеше да си спести да се влачи по петите на стария коняр, който и така се справяше с малкото си задължение. Но Кнут не понасеше подигравките на Гест, нямаше и достатъчно материал да не говорим, как Ярлат и неуравновесените му приятели биха приели църквата да е по-готова от това, което вече беше като се има предвид как редовно опустошаваха тази на Азгер и арменските братя. Те не могли едно кръщане да направят, без да рискуват живота си. Когато вече не се траеше, Гест използваше прикритието на нощта, за да се измъкне и да посети една от градските кръчми. Там обичаше да пие бира, когато нямаше наблизо негови познати. Там се срещаше и с леки жени, които бяха майчински добри с него а и много по-красиви от госпожицата, която Кнут викаше при себе си, когато имаше пари. Някои от тях дори го приемаха, когато нямаше пари, той беше малък и с бебешки мека кожа, но все пак бе мъж. Тези жени му напомняха за момичетата от Бьо, но хубостта им беше фалшива и изчезваше при всяка тяхна груба дума, неприятна миризма или непохватен жест. Гест слушаше за какво си говорят хората по масите, играеше шах със собственика. А на следващия ден спеше до късно. Имаше свой живот в мрака на нощния град и го криеше от отец Кнут и Айстайн. Но по време на своите похождения той чуваше много неща за свещеника и неговата работа. Повечето бяха подигравки и женски клюки, но понякога и заслужени хвалби и все по-често самият гест се усещаше, че иска да го защити макар и да бе съгласен с казаното. Най-разпространеното мнение гласеше, че отец Кнут е бил смел, когато зад гърба си е имал могъщата подкрепа на крал Олаф Трюгвасон, а силите и храбростта му се изгубили някъде, веднага що му станал сам звярата си. Той бил стара баба, мъж, който стои пред друг и се оставя да се възползват от него. Дори много от християните имаха такова лошо мнение за него. Гест все повече и повече се дразнеше, че църквата стои там така и се руши. Това, което никога не е било завършено, няма как да се разруши, дори и да е една църква, а тази беше красива с простотата си, като безпомощно дете. Когато платното висеше спокойно, думите на отецкното текваха, сякаш бяха произнесени във вътрешността на камбана и пленяваше поне за малко дори най-отекчените слушатели. Гест беше виждал, как богатите търговци превозваха трупи и дъски по реката, преди да е замръзнала, как нови и нови постройки се издигаха на носни дарнес и владе. А и самият той преди това бе участвал в строеже на къщи заедно с баща си, така че една вечер, когато в кръчмата бе пълно с хора от свитата, той се върна обратно в конюшнята и седна да майстори малка дървена катедра за отец Кнут, на която той да слага книгите си, когато чете проповедите. Отпред изряза плетеница, каквато бе виждал по пейките в кралския замък, а в четирите ъгъла имаше човешки глави, бяха брадати апостоли с характерни черти, беше ги видял в една от книгите на Кнут. Седмица по-късно отчето получи подаръка си и направо онемя. След това се намръщи и попита Гест, откъде я е откраднал. Не съм я откраднал, нито съм я купувал, каза Гест. Сам я направих, той заведе Кнут в конюшнята и му показа как работи. С ножа на Один. Но това реши да премълчи. Отчето трябваше да седне на един чувал със сено. Това е Божий дар, каза той. Можеш ли да правиш и други неща? Да, отвърна гест. Мога да направя стената на църквата по същия начин, по който са построени и другите. Мога да работя зад платното, така че никой да не разбере с какво се занимавам преди всичко да е готово. Кнут дълго мисли по това предложение, докато неспокойните му ръце шареха по катедрата. Няма да е от голяма полза, ако правим всичко тайно, измърмори той. Може би по-добре да го направим постепенно, така че никой да не забележи, дори когато е вече готово или поне много след като е готово, когато всички са свикнали с него. Така да се каже, и не помнят как е изглеждало преди това. Гест се усмихна. След два дни той пресече реката и се качи нагоре в долината, за да се срещне с един заможен селянин, който бе дал на Кнут. Разрешение да сече дърва в неговата гора. Гест беше виждал как дърводелците цепеха трупите с помощта на клинове. Изискваше се много време и познание за същността на дървото а Гест не ги притежаваше, както се оказа. Това го изненада. Той не можеше да познае по кората и клоните как изглежда сърцевината на дървото. Така че дъските щяха да се отсичат с брадва, но и това не бе никак лесно. Всяка вечер той слизаше в града, но само да преспи и на другата сутрин още на разсъмване изчезваше отново. Заледените потоци вече започваха да се топят, когато товарът му бе готов и трябваше да го свали с шейна долу, това ставаше през нощта. На другата сутрин вече мереше и режеше дъските. Кнут дойде, привлечен от шумотевицата, събраха се и много други хора, любопитни хлапета, съседки, търговци. Отец Кнут искаше да ги отпрати, а нямаше ли все пак начин гест да работи по-тихо? Гест знаеше как се изрязват щифтове. От трите съществуващи стени можеше да види как трябва да постави дъските, да ги закопае в яма, дълбока около половин метър, която един от монасите на Озгер му помогна да изкопае. След това трябваше да се съединят щифтове и да се прикрепят към опорната града, по дължината на която трябваше да се изсече жлеб. Работата вървеше бавно, а отец Кнут постоянно тичаше да оправя платното, Понякога оставяше строителя си да работи, огряван от слънчевите лъчи, за да го потопи веднага след това в пълен мрак, Гест нямаше какво да направи. Една сутрин при тях дойде някакъв възрастен мъж и той привлечен от шума. Каза им, че иска да умре в църквата на Кнут. Кнут го познаваше още от първите си години в Норвегия и тази случка му даде нова тема за размисъл. Старецът се казваше Гюдлайф и в младостта си имал репутацията на ревностен привърженик на старите богове, преди Олав Трюгвасон лично да го покръсти. От тогава живеял бедно, но според божиите повели в западналото си стопанство в покрайнините на града. Сега искал да умре в същия дух в готова църква. Кнут го сложи да легне в стаята над конюшнята, където спеше гест и от този момент стана негово задължение да изнася. Изпражненията му и да му чисти, защото Гюдлайв беше изразходвал всичките си сили за да се добере до тук. В началото гест нямаше нищо против. Но след няколко дни старецът спря да поема храна и искаше да пости, защото Великден приближаваше. На следващия ден пак каза, че иска да умре възможно най-бързо, понеже изпитвал болки и му се причували гласове от времето, когато живеел в неведение. Отец Кнут не даваше и дума да се каже за самоубийство то било дело на Один и на дявола. Той се позова на Светото Писание, Светия Събор в Брага и на куп други авторитети. Но Гюдлайв сякаш не се впечатли, само затвори очи, все едно чрез тях чуваше и продължи с мизерния си живот. Тогава на кнут му хрумна да му дава мляко и мед, докато спи, пускаше в устата му накиснати парченца хляб, които той дъвчеше и преглъщаше с затворени очи а на другия ден засипваше Гест и свещеника Супреци, че го мъчат, като го оставят да живее на този свят, когато единственото, което желае, е да се присъедини към прадедите си на небето. Една нощ той събуди Гест, а гласът му звучеше странно познат. Видях страшното море, пред което си изправен. Кой? – извика Гест на увитото мършево тяло в другия края на стаята. Ти долетя отговорът. Виждам самотния кораб, който никога няма да види бряг, който плава в кръг, а хората на него умират един по един от глад и. Гест не искаше да слуша повече. През деня работеше по стената, но като на сън, а през нощта слушаше стареца, своя собствен глас, както разбра след време. Отново започна да се страхува. А една сутрин дори му се наложи да извика отец Кнут. Толкова ужасяващи бяха станали писъците от жалкия смъртен одър. Те се приближиха до Гюдлайф, който вече спеше спокойно. Докато стояха и го наблюдаваха на светлината на промъкналите, се през процепите в тава на първи слънчеви лъчи, старецът доволно премлясна. Хнут предположи, че отново е гладен и изтича за хляб и мляко. Едно по едно парчетата изчезваха в беззъбата уста, той ги смучеше бавно, преглъщаше и издаваше звуци на задоволство. Явно се чуваше гласът на смъртта. Но след това отново отвори очи и каза, че му се е присънил синът му, най-малкият му любим син, който умрял при пожар. Сега страшните му рани били зараснали, кожата била като на новородено бебе, и виждал из двете очи. Ставаме отново деца, нали? Попита той и погледна умолително отец Кнут, който се опита да се усмихне. Да, каза гест бързо. Животът се връща обратно там, откъдето е започнал. Гест потръпна, щом изрече думите и забеляза, че отец Кнут го гледа едновременно изненадано и одобрително. Кнут бе избрал Гест. Бе го превърнал в най-важната си цел, в свой ученик, който не знае какво прави дух от друг свят. Това не се издържаше. Гест отново се отдръпна, дори прекрати работата по стената, преди да е готова и се върна при приятелките си от кръчмата, при бирата и дългите нощи в отпуснати обятия. Така стояха нещата, когато Айстайн се върна, църквата не беше довършена, а Гюдлайф не беше умрял. През този ден реката бе придошла, слънцето и водата превръщаха пътищата и улиците в кални реки. Сенките изчезнаха, зимата напусна Нидарос дарос с гръм и трясък и над града се разсла вълнята от стотиците помийни ями и клоаки, които до сега ледат Бекрил. Насред тази пролетна картина Айстейн Айдисон беше по-нервен от всякога. Бегло поздрави отец Кнут и веднага замъкна гест зад конюшнята, за да говори с него на четири очи. Каза му, че през следващите седмици до 50-ница градът щял да се напълни с хора, някои ще ли да идват от юг, от викен, други от изток, от светят, сред тях щяло да има и исландци, корабите ще ли да тръгнат отново и най-доброто. Което гест можел да направи, било да отиде другаде. Когато гест не отговори, Айстайн добави, че някой го наблюдава. Трябвало веднага да си събере нещата и да се приготви. Само три дни по-късно, докато седеше в конюшнята и оправяше един чул, гест видя Айстайн да идва сам с турба в ръка. Разбра, че времето беше дошло, в торбата имаше храна и дрехи и малкото му вещи от ладе. Веднага пресякоха реката и влязоха в някаква гора, където Айстайн беше оставил оръжията, късо копие и меч, както и брадвата с рибешката глава. Той искаше да даде на гест тези оръжия, защото не можел да му даде кон и защото не бе успял да му намери място на някой кораб. Гест отговори, че той ще даде на Айстайн подарък. Не, каза Айстейн. Той бе осигурил на гест скривалище при една богата вдовица в северната част на Хологаланд. Казвала си Ингебьорг Айвинсдатер и, и някога била омъжена за един главатар, който плавал заедно с Айстейн и Хелге, да, и Склепярн Стария също, а по-късно загинал при Сволдър, където бил на страната на крал Олав. Вземи, каза той и подаде на гест сребърна монета с някакви непознати знаци. Добави, че е от Серкланд и че Ингебьорг ще разбере, веднага що ме види. Гест я пъхна в кисията си и изрече една кведа, която бе посветил на Ярла, попита дали на Айстайн му харесва. Айстайн кимна и каза, че сигурно и на Ярла би харесала. Гест му предложи да я каже вместо него и да прибере наградата. Не съм този, който я е съчинил, каза Айстайн. Но аз ти дарявам и кведата, и това, което Ярлът би платил за нея. Айстайн се обърна в богатите си одежди и мрачно заяви, че Гест е мъдър човек, който по този начин иска да му покаже, че служи на един, а е верен на друг, но нямало нужда да го прави, защото сам го знаел и било обидно да го чува. Гест не реагира. Айстайн му благодари и му показа пътя надолу, след това повтори опътванията и накрая се сбогуваха. Гест се качи на върха на хълма и направи това, което съжаляваше, че не беше, когато напускаше Бьо, да погледне мястото, което напуска. Градът беше красив, дори по-красив, отколкото когато пристигна, въпреки миризмата. Много от къщите бяха боядисани, хората и конете по улиците приличаха на дребни фигурки, бреговете бяха пълни с кораби, Ударите от корабостроителниците, дрезгавия вой на очилата, далечни викове и крясък на чайки. Ето така щеше да го. Помни винаги там долу в този пролетен ден. Не се беше сбогувал с отец Кнут из Гюдлайф. По този начин сякаш оставяше нещо свое тук. Кралски наместници, втори по власт в страната. Бележка на преводача. Викинги, населяващи крепостта и Йомсборг в Дания. Известни като най-добрите наемни войници. Бележка на преводача. Така се наричала Швеция по времето на викингите. Бележка на преводача. Земята на Сарацините и Северна Африка. Бележка на преводача. Децата, гест послуша, съветите на Айстейн по пътя си да избягва големите градове в долините Стюрдал и Вердал и в областта Мере а да се обръща само към овчари и селени, когато има нужда от храна или го застигне буря по пътя. Преброи 11 изгрева, преди най-накрая да преодолее както си мислеше последната планина и да започне слизането към фьорда, в който живееше Ингебьорг, в стопанството Санди. Но през последните дни бе вървял отчасти по край морето, отчасти през планините, когато мислеше, че пред него има някакъв полуостров. Така, че го тревожеше подозрението, че може да не е преценил правилно разстоянието, а стопанствата, предлагащи храна се срещаха все по-рядко. С помощта на сребърната кукичка, направена от тайтр, силовеше риба, правеше примки и хващаше птици, а топлото лято го правеше мързелив. Сладък бесънят върху току-що раззеленилата се трева. Той оставяше краката си сами да избират пътя. Санди трябваше да се намира на един равен нос на северния бряг на фьорда. Но когато гест стигна, не видя нито стопанства, нито нос, само черни скали, които потъваха във водата. Поиска да тръгне навътре във фьорда, да пресече и следващата планина. Но фьордът се простираше по-далече, отколкото можеше да види. Беше вечер, слънцето стоеше ниско на запад, а денят го беше изтощил с горещината си. Така че той обърна гръб на планината и тръгна към морето. Намери местенце, където снегът се беше стопил и преспа на тревата. На другия ден продължи право на запад. Хълмовете ставаха по-ниски. Скалите на фьорда тук бяха обли и добри. Вървеше по някакъв път, беше тихо и ясно. А слънчевите лъчи галеха лицето му, но беше сигурен, че накрая просто ще излезе на някакъв полуостров. Тогава чу гласове. Детски плач. Или птици. Стигна ръба на една скала и долу пред себе си видя някакво стопанство, една зелена поляна между две скални грамади, които стърчаха в морето, като зъбците на вилица. Тук беше краят на пътя, краят на земята. Между скалите се виеше бялата ивица на плажа, където имаше Кей и две бараки. Натрупаните дърва напомняха руни, нарисувани в пясъка. Хора или животни не се виждаха. Една лодка лежеше преобърната на земята, а до нея се виждаше нещо, което го разтревожи. Тогава отново се чуха гласовете, идваха право от планината. Той седна и се вслуша, после стана и отстъпи няколко крачки. Гората в пропаста под него бълваше птичи песни като Гейзер, той се промъкна до ръба и видя някакво червено петно долу на камъните, после още. Преброи общо три човека, облечени в тези шарени дрехи, но бяха дребни, сигурно деца, а между тях лежеше друго, най-малкото, не помръдваше, сякаш беше паднало и никога повече нямаше да стане. Гест тръгна обратно. Но когато излезе на върха, откъдето се виждаха морето и стопанството, отново попадна на лодката, седна на земята и хвана главата си с ръце. Лодката бе разбита. Реши да се върне. Децата продължаваха да седят около неподвижното телце. Железните гласове на гарваните бълбукаха като течаща вода. Гест намери подходящо място да слезе и се приближи към тях отзад. Бяха едно момче и две малки момичета. Момчето може би на 12 години. Извърна бавно глава към него. Извика рязко и се хвърли отгоре му. Гест отскочи и го удари по врата така, че то падна и остана да лежи. Момичето, което плачеше, не можеше да бъде на повече от 6 или 7. Седеше в скута на сестра си, която беше примерно на 11 и закриваше очите и с ръце. Гест остави оръжията си, седна, развърза обувките си и започна да разтрива стъпалата си. Момчето лежеше и го гледаше. Гест се представи и попита кое е мъртвото дете. Момчето се изправи и обясни, че е Айвинт, техният брат. Той бил паднал. Оттам, каза той, и посочи една скала. Гест погледна стръмния склон и ги попита какво правят толкова далеч от вкъщи. Най-малката, която вече беше получила разрешение да го гледа, започна отново да плаче. Сестра ди изшътка да млъква. Всички бяха бледи и мръсни, с празни погледи. Как се казваш? Попита Гест. Аре! Добави, че по-голямата сестра се казвала Стайнун, а по-малката Халбера. Гест продължи да масажира краката си и отново поиска да знае какво правят в планината. Аре разказа бавно как преди няколко дни в стопанството дошли лоши хора. Децата избягали в гората и оттам чули писъците и видели, че някой от сградите горят. После видели мъжете да си тръгват. Но не се осмелявали да се върнат, въпреки че били гладни. А после Айвинд паднал. Гест отвори турбата си и им даде всичката си храна. Те се нахвърлиха върху нея и го погледнаха умолително за още. Гест каза на Аре да слезе с него в стопанството. Момичетата ще ли да изчакат? Аре отказа, не искал да се връща. Гест му каза, че е длъжен. Той вдигна мъртвото дете и тръгна през една горичка, по край някакъв поток намери пътеката. Аре го следваше колебливо. Стопанството беше много по-голямо, а нивите много по-обширни, отколкото му се беше сторило от планината. Три от къщите бяха частично изгорели, навсякъде по тревата се въргаляха обезобразени трупове на животни, а по средата на двора имаше купчи на голи и подути човешки тела. Родителите на децата, ратайте, робите накацани от рояк мухи и десетки чайки. Гест извика на Аре да иде зад една от изгорелите къщи и да стои там, докато го извика. Самият той влезе в голямата къща, където намери още трупове, подрехите съдеше, че са роби. Натъкна се и на една полугола жена. Всички мебели бяха изпочупени отряза парче от полата й и го завърза около лицето. После излезе навън и се заеда разчиства труповете и да ги събира долу на брега. Там отнесе и Айвинт. Аре продължаваше да чака зад черните руини. Гест го помоли да намери лопата или нещо друго, с което се копае. Аре не реагира. Погледът му приличаше на сива каша. Гест поиска да знае къде тогава може да намери каквито и да са инструменти. Аре не отговори. Тогава от някъде долетя блеене. Гест видя две агнета горе на скалите. Можем ли да отидеш да прибереш агнетата? попита той. Аре бе все така мълчалив. Гест седна до него и се замисли за това, което отдавна бе забравил за годините след убийството на баща му и преди. Отмъщението за тези бели, безкрайни години, когато ръцете му правеха, каквото си искат, а снежните пустини наоколо и студът обхванаха краката му и запълзяха нагоре към гърдите. Той стана бързо и намери лопата и кирка. Започна да заравя труповете. Когато свърши, вече бе станало нощ, но си оставаше светло. Мъртвите животни замъкна на брега на залива, там където стояха бараките, и ги остави на птиците. Когато се върна, Аре седеше на същото място, прегърнал двете агнета. Гест ги освободи от хватката му и го прати да доведе момичетата. Макар, че и това трябваше да повтори няколко пъти. Когато момчето тръгна, Гест закла агнетата и запали огън по средата на двора. От къщата изнесе съдове и прибори и приготви храната. Но децата не идваха. Той отиде горе и ги намери на същото място. Аре седеше в страни. Халбера спеше в скута на Стайнон. Гестия качи на гърба си, хвана Стайнон за ръка и заслиза обратно. Аре вървеше сам. Даде им да ядат, и те седнаха навън на ливадата. През това време Гест влезе в къщата и се опита да подреди, донесе вода, за да измие кръвта. Момичетата не искаха да спят вътре. Гест каза, че ако успеят да поседят будни още малко, после ще могат да легнат, топлени от слънцето, което вече се показваше бяло и студено над островите на север. Минути след това и двете заспаха. Той ги внесе и ги сложи в едно легло. Аре легна в своето собствено, а гест в това на родителите им. Беше толкова тихо, че чуваше тътена на водопада и спокойното дишане на майка си. Помисли си, че отец Кнут би казал, че Бог го е довел тук, сети се и за Тайтр, и за баща си, които бяха помагали на непознати. Това го успокояваше, но и беше много опасно, защото и той притежаваше тази слабост. Внезапно обаче си спомни, че по-голямото момиче още не бе казало и думичка. Той стана и отвори вратата на съседната спалня. Момичетата бяха будни и седяха до стената, притиснати една до друга. Халбера тихо плачеше. Стайнон беше спокойна. Гест я попита как се казва. Тя поклати глава, а погледът и бе насочен някъде отвъд него. Той не помръдна, преди тя все пак да го погледне и повтори въпроса. Ти знаеш как се казвам, каза тя. На колко години си? Единайсет. Можеш ли да готвиш? Тя кимна. Гест им каза да станат и да му помогнат с храната. Тогава забеляза, че Аре бе изчезнал. Намери го на една скала зад къщата. Седна до него и го попита дали имат някакви останали оръжия. Аре кимна. Защо питаш? Нали трябва да можем да се защитим? Още е началото на лятото, а онези сигурно са продължили на север, нали? Не знам, отговори Аре. После кимна. Да, тръгнаха на север. Значи ще се върнат. Момчето го погледна отчаяно. Никой не може да се противопостави на боула, каза то. Как се казва това стопанство? Попита гест. Хавглам. Гест заговори за лодката. Голяма част от борда била разбита. Имат ли платна в бараките, а гребла и е нещо, с което да се поправи тя? Арекимна и стана. След като се нахраниха, слязоха долу при бараките и аремо му показа какви инструменти и материали имаха. През останалата част от деня поправяха лодката. Гест говореше малко, а Аре мълчеше. Не трябва да се страхуваш, каза Гест, когато седнаха да починат. Лодката беше уплътнена. Беше станало късно. Слънцето беше готово да залезе в морето на запад. Времето продължаваше да е тихо и ясно. Тогава не си способен да мислиш или да се защитиш. Аре поклати глава. Гест добави. Спомням си, как миналото лято стоях в една тъмна гора в Ургдал с няколко непознати мъже. Ако ме бяха нападнали тогава, нямаше да мога да им се противопоставя. Никой не може да се противопостави на трон Баула, каза Аре. Гест предложи да се върнат в къщата и да вечерят. Стайнон беше измила навсякъде, беше подредила и изготвила. Халбера лежеше в процепа между пейката и стената и плачеше. Гест попита дали е лежала там през целия ден. Стайнон не отговори. Тогава видя някакви каменни корита там. Взе, че кръка, който лежеше на етажерката, завъртя го между ръцете си и го пусна да се върти в едно от коритата. Халбара чу шума, изправи се и се разсмя. Стайнон и Аре не реагираха. Гест завъртя, че кръка отново. Той продължи играта си дълго време, преди да загуби скоростта си и да падне. Сега има отлив, каза той. Тази нощ ще работим, докато имаме сили. Спането, после. Вечеряха и слязоха долу в залива между двете скални грамади. Отворът към фьорда беше тесен, в средата на протока се виждаше мъничък остров, заобиколен от полюшващи се кафяви водорасли и патици които бавно плуваха наоколо в зелената вода. Гест каза да пуснат лодката на вода и да я напълнят догоре с камъни, толкова колкото може да носи. Слагаха нови и нови камъни, докато само един пръст от борда остана над водата. Тогава Гест нагази във водата и закара лодката в края на протока, седна на ръба й, така че тя се обърна и отиде на дъното с глух удар. Беше се образувал нов остров а извика, че сега лодката за нищо ставала. Гест се върна на брега. Халбера бе започнала да плаче. «Искам да си играя с Айвинд», каза тя. Айвинд е мъртъв, отвърна Гест, вдигна я на ръце и тръгна към къщата. Тя заспа, преди да стигнат. На следващата сутрин Стайнон беше изчезнала. Гест тръгна да я търси и я намери до новите гробове. Щом го видя, тя скочи и се затича към гората. Гест я догони и я спря. Тя каза, че отказва да готви. Гест я накара да седне до него и разказа, че исландец, че идва от Йорва, разказа за предците си от Норвегия, от долината на Омадъл, която била само на няколко дни път на юг от Хавглам. Споменай сестра си и майка си, разказа за бягството си през морето, но нито дума за баща си и за Вига Стюр. Стайнон продължаваше да гледа все така вяло. Тогава Гест изрече една кведа и я помоли да я повтори. Тя го стори. Никоя жена не знае кведи, каза той. Ето, че ти си първата. Двамата влязоха и започнаха да готвят. Гест разказа на Аре и Халбера за Йорва. Сега добави и убийствата на баща си и навига стюр. Аз не съм малък човек, каза той. Аз убих един от най-могъщите главатари в Исландия. За това няма от какво да се страхувате. Чували ли сте за Бог Фурсете? Никой не каза нищо. Гест отново взече кръка и го завъртя в куритото. Днес ще работим още по-усилено, каза той. Какво ще правим? Попита Халбера. Ще си направим нова лодка, реши Гест. Слязоха на брега. Гест даде на момичетата задачата да събират камъни и да ги носят на скалата над протока. През това време той е решели да отидат в гората и да отсекат няколко дървета. Избраха 15 тънки брезички и ги повалиха. Гест видя, че стайно халбера по-скоро си играеха, отколкото работеха, но не каза нищо. Вместо това помоли Аре да донесе въжета от бараката. Тук ще направим нещо като съндък, каза Гест, когато момчето се върна и посочи скалата. И ще го напълним с камъни. Ако Тронти и хората му се върнат, ще трябва да минат точно под него. Те бяха единайсет, каза Аре. Но ние сме по-умни, отвърна Гест. Той ги разпита къде по островите, които виждаше на север и на юг, живееха хора. Аре му разказа малкото, което знаеше. Това беше доста пуст и изолиран бряг. Когато съндъкът беше готов, го замъкнаха до ръба, гест пъхна под него една дървена трупа, около която завърза въже. След това започнаха да го пълнят с камъни. До края на деня правиха само това. Продължиха и на следващия. И на последващия. Когато свършиха, гест каза, че това е велик ден. От към морето капанът приличаше на обикновена купчина камъни, а от протока изобщо не се виждаше. Сега смятам да науча Аре да борави с оръжие, добави гест. Аре каза, че е съгласен, но се надява мъжете никога да не се върнат. Мислиш така, защото си само момче, заяви гест. Ако не дойдат, няма да можеш да си отмъстиш. А ако не отмъстиш за тези убийства, никога няма да станеш мъж. Отидоха при потока, който се спускаше от скалите източно от стопанството. Там Гест каза на Аре да вземе дългата дръжка на копие, която му е направил, да се затича към потока, да я опре в дъното и да се прехвърли от другата страна. Да се опитва да направи това, докато не усети как точно трябва да се държи дръжката. Гест първо му показа сам. При първия си опит Аре падна във водата. Момичетата се засмяха. Аре излезе на другия бряг и пробва отново. Гест му подсказа, че държи копието неправилно. Ръцете ти трябва да се изпънати, с едната го хвани ниско долу, близо до дясното ти коляно. Аре опита отново. Ама така е още по-трудно. Оплака се той. Сигурно. Но така трябва да е. Ниските удари са най-опасни. Остави Аре да пробва още няколко пъти. След това го спря. Всичко това съм научил в свитата на Ярл Ерик, каза той и заби дръжката в земята. Хвана я здраво с две ръце и помоли Аре да се хване също и да скочи така, че тялото му да застане под правъгъл спрямо копието, да образуват нещо като кръст. Аре го послуша и направи няколко опита когато започна да схваща как трябва да стане, Гест пусна дръжката. Аре падна. Гест му каза да продължава, но сам да се опитва да опази равновесие, колкото се може по-дълго и да се приземява после на краката си. През следващите дни това щеше да бъде другото му упражнение, трябваше да носи копието навсякъде със себе си, да се опитва да балансира и да прескача потока. От сега нататък никога не трябваше да хваща по друг начин от този, който беше научил току-що. Предпочитам да се науча да се оправям с брадвата, каза Аре. Не, каза Гест. Копието е за малки хора, които са се изправили срещу някой по-едър от тях. Твоето копие ще е дълго, защото не знаеш как да го хвърляш. Но мога да ти направя лък, ако искаш. И аз искам лък, обади се Халбара. И на теб ще направя. Стайно не искаше нищо. Отидоха в гората, за да намерят подходящ материал. Гест направи два малки лъка. Единият бе малко по-малък от другия. Видях, че в бараката има съндъче с железари, каза той. Вътре имаше върхове за копия, дали има и за стрели. Аре не знаеше. Слязоха да проверят и наистина намериха няколко. Гест се зае да направи и самите стрели. Децата седяха и жадно гледаха движенията на ръцете му. Гест попита дали са християни. Аре погледна сестрите си очудено и каза, че не знае. Гест предложи да им разкаже една история за злодея и предателя Савел, който се нагърбил с това да залови всички християни и да ги накаже, като ги откара в града Дамаск. Пътят бил дълъг, а трябвало да минат през пустинята, огненото пясъчно море. Затворниците били гладни и жадни, а самият Савел се возел на коня си, прикрит от слънцето и имал достатъчно вода. Но внезапно от небето долетял ясен глас, който попитал защо Савел е толкова жесток с Божиите деца. Савел разбрал, че с него говори самият Бог и се хвърлил на земята, помолил за прошка. И попитал какво му се заповядва да направи. Гласът му казал да се изправи и да продължи към града. Там щял да разбере за какво да използва живота си. Савел с радост извикал, че е готов. Но в момента, в който се изправил, ослепял. Не виждал нито слънцето, нито пясъка, нито дори собствените си ръце. Затворниците, неговите жертви, трябвало да го поведат към града. Гест погледна децата и добави, че е чул тази история от свещеника, но не я разбирал и не бил питал какво означава, защото не обичал много да говори с него. Но пък все още я помнал, значи трябвало да означава нещо. «Вие как смятате?» – попита той. Никой не каза нещо. Очите и на тримата следяха движенията на ръцете му, докато изрязваше стрелите. Гест продължи. Според мен означава, че християните са толкова добри хора, че спасяват надзирателите си, вместо да ги пребият до смърт. Аре, попита. Онзи защо е ослепял? Не знам, му отговори Гест. Но те го отвели в Дамаск, където той прекарал три дни и три нощи затворен в някакъв замък, без да каже и дума. После при него дошло някакво момче на име Анания, и покрило очите му със своите ръце, ето така. Той покри очите на Халбера. И зрението на Савел се възвърнало. Той отново паднал на колене и попитал момчето, кой го е изпратил. Бог отвърнал Анания. Той иска ти да станеш негов ученик и да проповядваш истинната вяра. Защо аз? – попитал Савел. Защото ти си съгрешил и го знаеш, – отговорило момчето. Гест млъкна и погледна стрелата, която държеше между ръцете си. Измърмори, че отново не разбира, ако той трябвало да си избира спътник и помощник щял да избере някого, на когото да може да разчита, а не такъв, който го е гонил и измъчвал. Аре каза, че той би постъпил така. Застайно нямаше значение кой помага, стига да помага. Гест видя, че тя си бе сложило някакво скъпо украшение. Златна игла, която придържаше наметката и над малките гърди и си помисли, че трябва някой път да я попита откъде я има. Сега се обърна към Халбера и поиска да знае какво тя мисли за историята. Тя отговори, че според нея Анания бил много мил, но не искала да слуша повече истории. «Тогава излизаме на поляната да ви уча да стреляте», каза Гест и подада една гладка стрела. Гест беше изнесъл една кожа и няколко одеяла, Горе до дървената конструкция. Там прекарваше нощта. Понякога лежеше горе и през деня, но от време на време Аре го сменяше. На няколко пъти видяха платна в морето, но всички кораби ги подминаваха. През останалото време обикаляха околните планини и дори намериха много от домашните животни. Аре знаеше кои са добрите места за риболов използваха мрежи от сушата и хвърляха жреби, кой да влиза в ледената вода и да намества тежестите и въжетата. Случваше се да намират птичи гнезда с яйца, но времето си летеше и Гест съжаляваше все повече и повече, че бе потопил лодката. Тя беше доста голяма, с 10 гребла и можеше лесно да ги откара до съседния фьорд на север, където живееше Ингебьорг. Ако наистина беше там, защото на гест започваше да му се струва, че вече не живеят в този свят, в който той се е родил и който познава. Една вечер, Аре каза така, не трябваше да потапяш лодката. Знам, отговори гест. Мислех, че те ще се върнат в близките няколко дни. Ще изчакаме още седмица. Ако не се появят, ще я извадим отново. Аре тренираше всеки ден с копието. Гест му показа как да го държи, когато иска да се защити от удар с меч или брадва. Целеха се в различни мишени с лъковете си и никога не говореха за родителите, само за това как ще се махнат от тук, защо не можеха да тръгнат веднага. Гест не можеше да даде отговор на това. Но една нощ, докато Аре пазеше горе на скалите, Гест се качи на планината и погледна морето и разпръснатите острови. Учуди се, че наблизо няма други хора, че нито един от корабите не спря при тях. Тръгна навътре в планината по билото, но не можа да открие онова плато, което го беше довело тук. Теренът бе ужасен, с дълбоки пропасти, гъсти храсталаци и големи камъни. Той продължи напред, докато не стигна най-високата точка а слънцето вече се бе преместило на север, но оттам видя, че същите пропасти продължаваха на изток, докъдето му стигаше погледът и реши, че е имал дяволски късмет. Навръщане вятърът се засили, заваля дъжд, над главата му летеше орел и никак не можеше да намери пътя, нито там, откъдето бе минал първия път, нито сега втория. Накрая откри трети маршрут, който го изведе в Хавглам, където Аре продължаваше да спи на скалата, увит в кожата. Гест го събуди и попита, дали в стопанството са имали коне. Да, преди имахме, но трябваше да ги докарваме до тук с лодки. Гест намери някакво старо копие, махна му върха и го сложи на дръжката, с която Аре се бе упражнявал, каза на момчето, че вече знае как да го държи, за да разчита на него. Разказа една легенда, която те не разбраха, и за която изобщо не искаха да говорят. Направи една от своите гримаси и Халбера се засмя, но Стайно никога не се смееше, а казваше, че гест изглежда глупаво. Той им разказа за сестра си Ослалк, която била силна и никога не се предавала, те също не трябвало да се предават. Сега ще ли да поправят изгорелите къщи? И продължаваше да не разпознава в това, което го заобикаляше, света, в който се беше родил. Ако всички хора вземат, че умрат и земята опустее, нямаше да забележат нищо. Без лодка никога нямаше да знаят нищо. Тогава видя, че Халбера и Стайнон берат цветя. Попитат, защо го правят. Винаги сме го правили, отговори Стайнон. Майка го правеше. Най-накрая моментът бе удобен да попита и откъде има златната игла. От майка, каза тя и сложи ръката си върху украшението. Стайно на свой ред попита, защо Гест е искал да знае дали са християни. Била си мислила за това още преди той да им разкаже за Анания и Савел, който ослепял. За да знам дали искате да сложа кръстове на гробовете, отвърна той. Тя се замисли. Добре ли ще е да ги има? Попита накрая. Не знам, отвърна Гест, и видя погрейналото й лице, че няма да може да даде отговора, който тя желае, отговора, който само един вярващ би могъл да даде на едно оплашено дете, някой човек по-свят дори от отец Кнут. Но все пак го каза, че кръстът всъщност е човешко същество, измъчен, но спасен, а значи и щастлив човек с вечен живот. Какво значи спасен? Попита Стайнун. Нощта, когато дойдоха, Гест лежеше горе на скалата и гледаше на север право към лодката. Не можеше да повярва, че това е лодка, защото нямаше вятър и светлината беше тъмно синя. Можеше да е халюцинация или островче, или кит, но след това видя проблясването на греблата. Промъкна се в къщата и събуди децата. Момичетата се разплакаха. Той ги хвана за ръце и ги измъкна навън нека седнат на мократа трева и да измръзнат, така че наистина да има за какво да плачат. Заедно с Аре се върнаха при купчината камъни. Лодката се приближаваше, чуваха как мъжете гребат. Аре трепереше, гест сложи. Ръка на гърба му. Виждам само пътима, успокои го. Лодката се приближаваше до скалата, чу се глух удар, но лодката вече бе под тях. Гест каза, че двамата на греблата ги държали само с една ръка. Друг мъж лежал безжизнен на платното. Четвърти бил сложен на дъските на кърмата, а на носа един облечен в сиво великан се бил подпрял на собствените си колене и като че ли спял. Това е тронт, прошепна Аре. Предният гребец се обърна към съндъка с камъните и каза нещо на другите. Мъжът в сивата дреха вдигна глава, но не погледна нагоре. Калбера и Стайнон се изправиха и започнаха да викат. Гест грабна един камък, хвърли го и оцели мъжа на кърмата, а Репък удари първия гребец. Взеха други камъни и улучиха безжизненото тяло и мъжа на задното гребло. Никой от тях не издаде и звук, сякаш бяха безплътни призраци. Аре се разтрепери отново и стисна копието, не искаше да го хвърли. Гест издърпа подпората и камъните полетяха към водата и лодката. Най-накрая се чуха викове, нечовешки писъци пронизаха нощната тишина над планините. Двама мъже успяха да се изправят, а Тронд висеше през борда като заклан. Лодката се преобърна сред плясък и полузадавени викове. Гест изтича при Кея, нагази във водата и заби брадвата си в черепа на първия, който застана пред него. Поиска да се върне на сушата, но щом се обърна, се подхлъзна на гладките камъни, падна и така избягна на косъм летящия към него меч, устата му се напълни с солена вода, помисли си, че е студена, беше забелязал, че тронт е левичар. Все пак стигна до брега и извика в лицето на Аре, който стоеше и го чакаше всички да се прибърат в къщата. Но това са само деца, зад себе си чу някой да казва: Момичетата бяха оставили вратата отворена. Гест влезе тичешком и ги помоли да се скрият в спалнята, да затворят срезето и да не излизат преди да са чули гласа му. Аре трябваше да стои зад входната врата и да изтича навън с копието, когато гест му викне. Самият гест излезе през задната врата, заобиколи къщата и видя само тронт и един друг да вървят бавно по поляната право към главната къща. Когато приближиха вратата, Гест изкочи зад ъгъла и заби копието си в гърба на тронт, който падна напред и повлече и другаря си. Тогава вратата се отвори, а изтича навън, но се спъна и с копието оцели крака на мъжа, който лежеше отдолу. Веднага след това Гест го довърши и извика, че трябва да вържат тронт, хвърли се отгоре му и извира цете му зад гърба. Чу го да стене, и усети, че едната е счупена. Но Аре не помръдваше. Гест извика на момичетата. Те не излизаха. Почувства, че тялото под него се размърда и видя, че от устата му течаха лиги. Удари тронт стъпото на брадвата и той изпадна в безсъзнание. След това стана, изтри устата си и се втренчи в Аре, който продължаваше да клечи до трупа. Гест сам донесе въжета и завърза тронт. Погледна надолу към собственото си тяло. В нито един момент не бе изпитал страх. По гърдите му се стичаха лиги, тялото му трепереше, но не се бе страхувал. Видя, че от раната на гърба на тронт течеше кръв и че на врата му има друга стара рана. Кафява мазна и коса се спускаше по широките рамене лицето бе подуто и пепеляво сиво, белези имаше и по единия му крак. Това е жалка смърт за един велик човек. И стена той и погледна гест, който вече не обръщаше внимание на лигите, които капеха от брадата му. Гест го попита откъде са му раните. Тронт не отговори, изглежда нямаше и намерение. Тогава Гест попита дали те са събирали данъка в Инмарк, който се полагал на Ярла в Тронтхайм. Тронт отвори уста и дишайки тежко каза, че не бил дошъл да отговаря на глупави въпроси, след това и стена и прехапа устни. Значи си дошъл, за да умреш, така ли? Зависи от теб. Кой си ти, между другото? Гест каза, че Тронт ще получи смъртта, която заслужава. Донесе голям чук и града, която заби по средата на двора. След това завърза Тронт с гръб към нея и нахлузи на врата му примка. Влез и доведи момичетата, каза на Аре. През това време завлече новите трупове при онези на животните долу на брега. Другите, трима намери във водата, двама от тях се бяха удавили, а третия гест сам бе убил. Извади ги на брега и ги замъкна при останалите. Когато се върна в двора, видя момичетата да гледат оплашено увързания затворник. Гест седна на тревата пред него, и го попита дали е отмъкнал данъка на Ярла. Защо питаш? Искам да знам кои са ти враговете, каза Гест, и дали да те убивам. Тронт не отговори. Ще се молиш ли да те пощадим тогава? Тронт продължаваше да мълчи. Очите му бяха кървясали и имаше проблеми с дишането. Гест разхлаби въжето около врата му и повтори последния въпрос. Тронт не реагира. Гест донесе още две гради, заби ги в земята пред затворника и завърза за тях краката му. Той седеше разкрачен и здраво увързан. Гест заяви, че ще запали огън между бедрата му. Тронт разбра какво става и напрегна тялото си да се измъкне, извика да го убият веднага, не заслужавал да го измъчват. Аре донесе брезова кора за подпалка, а Гест наряза дърва стайно донесе огън от къщата и запали кората. Тронт се опитваше да избегне пламъците, светлата нощ се изпълни от писъците му, бяха писъци от някакъв друг свят. Ятото чайки около труповете притихна, от планината лъхаше студен въздух, а орлите, които винаги се рееха над стопанството, отлетяха към хоризонта. Можех да ти направя кървавия орел, промърмори гест сред нечовешките крясъци. Пламъците обхванаха брадата и косата на тронт, горящото тяло се бе извило в мъчителна дъга. От гърлото излизаха с подавени клокочещи звуци. Сякаш щеше всеки момент да се пречупи. Внезапно Стайнон скочи, грабна една пръчка и я заби в лявото око на тронт. Той разтърси глава и пръчката се щупи, но парченцето остана в окото му. Аре грабна брадвата, която лежеше на тревата, и я забив лицето му. Чуха как зъбите му изхрущяха. Аре замахна отново, после изпусна оръжието и избяга ужасен. Дрехите и половината корем на тронт вече бяха изгорели, но той все още беше жив. Гест каза на децата да донесат вода и да загасят огъня, ще ли да го запалят отново по-късно. Но те бяха седнали на прага неподвижни и вглабени, както когато ги беше намерил за първи път, така че той сам донесе вода, разпръсна тлеещите въглени и коленичи пред неподвижното тяло. «Тронт Боула, чуваш ли ме?» извика той. Тронт изтена почти беззвучно. Гест каза кой е и откъде идва, Тронт имал право да знае кой е убиецът му, макар че щял да умре едва утре или в други ден, за да има време да осъзнае какво зло е причинил на хората тук, в Хавглам. Гест слезе с децата долу на брега, влезе с арева в водата и заедно измъкнаха лодката. Тя бе повредена от камъните, но можеше да се поправи. Вътре имаше стока, предимно кожи, но и оръжия и една кожена кисия, съдържаща три златни пръстена, сребро и няколко монети, иначе имаше само дрехи и спални чували. Лодката е хубава, каза Гест, когато я завързаха за Кея. Той забеляза, че Аре продължава да трепери. Момичетата бяха спокойни. Мислихте ли за Бог? Попита той. Те се спогледаха. Всички се спогледаха. Не, отговори стайно ни докос на златната си игла. За първи път Гест я видя да се усмихва. Следата от някакъв далечен сън и я превърна в най-красивото дете, което бе виждал. Сети се за ослаок и унемя. Лодката стоеше на една страна, наполовина пълна с вода, платното се полюшваше от зелените вълни. Той го отвърза и го изнесе на брега, метна го върху камъните, на които сушаха рибата. Аре стоеше между дървените трупчета и хвърляше камъчета във водата. Гест го попита дали знае какво е прашка. Не, отвърна той. Гест отряза две въжета и ги завърза за краищата на парче кожа, после му показа как се хвърля с нея. Те проследиха камъка с поглед, видяха как от небето изчезна една птица, за да се появи след това като един от проблясъците на морето толкова далеч, че се засмяха. Аре опита, стайно също. Трудно е да се прицелиш, каза Гест и ги помоли да се отдалечат, за да може и Халбара да опита. Продължиха да се занимават. С това, докато слънцето не изгря над островите на север. Тогава се върнаха горе, заобиколиха отдалеч тронд Баула, който приличаше на червен и мръсен мях, и продължиха към къщата, защото гест каза да лягат да спят. Но този път гест не се събуди. Направи го чак при вечер на другия ден, а главата му бе пълна с топла и лепкава пара. Чу спокойния глас на Айстайн Едисон, който стоеше наведен над него като стар дъб. Върху гладкия му череп блестяха няколко капки руса, но погледът беше приятелски, а гласът галеше ухото. Той попита дали гест е болен. Не съм отвърна гест, но не можеше да помръдне нито ръцете, нито краката си. Айстайн каза, че отива да донесе някакви билки и един еликсир, който веднага щял да го съживи. След малко се върна с една синя стъклена кана. На лъчите на слънцето Гест видя, че съдържанието също беше синьо и стисна зъби. Но Айстайн вкара върха на ножа си между тях и ги разтвори. Пусна няколко капки върху подутия език и попита какъв е вкусът. На Гест му се стори, че е като сладък плод и поиска още. Въпреки това, отново затвори уста. Айстайн успя да я отвори. Капка след капка се плъзгаха по болното гърло, докато накрая Гест успя да раздвижи крайниците си и да го спре. Стига толкова, поиска да каже, но Айстайн бе този, който произнесе думите «Гест нямаше какво да каже». Той изрече една вийса, но и тя прозвуча чуждо, бяха думите на Стайнон. Тя седеше до него в спалнята, притиснала колене до гърдите си и го гледаше втренчено. След това сложи ръка на рамото му и го разклати, мърмореше, че той трябва да стане и да поправи лодката, лодката, повтаряше тя, лодката. Но Гест не можа да стане. Болен съм, каза той и я помоли да доведе Аре. Момчето дойде. Гест му каза да вземе неговата брадва с рибешката глава и да убие тронт, по възможност с един удар, иначе отново ще се изплаши и може да му хрумне нещо глупаво. След това да събере сухи клони и дърва от изгорените къщи и да напали голям огън и да изгори трупа на тронт, както си седи там, на двора. След това да направи същото стелата долу на брега, след като беше лежал една седмица, гест накара децата да му помогнат да излезе навън. През този ден валеше плътна сива завеса, прикриваше морето. Сред саждите на мястото, където Тронд Боула беше загубил живота си, бяха поникнали няколко стръкчета зелена трева. Гест вдигна глава и почувства как водата се стича по лицето му. Попита дали е дошъл приливът. Аре потвърди. Гест помоли да го заведат при Кея, седна на входа на бараката, и заповяда на децата да изтеглят лодката колкото могат по-нагоре и да подпрат бордовете. После им обясни как да я поправят, сочеше им нещата и даваше съвети, докато Аре и Стайно работеха, а Халбара седеше и гледаше. Добави, че щом станеха готови, трябваше да намажат бордовете с катран, за да скрият оригиналния им цвят и да приготвят другото платно, макар и да бе по-малко. За да не си мислят хората, когато ги видят, че идва тронд боула. Но сега ще ми помогнете да се върна в къщата. През цялото време, докато гест беше болен, момичетата спяха при него в спалнята, а Аре лежеше въоръжен на една пейка пред вратата. Гест го наричаше свой храбър защитник и постоянно питаше, защо никой не минава от тук. Та нали сме на такова хубаво място? А те отговаряха, че не знаят. Нямаше как да пренеса халбера през цялата планина. Бълнуваше Гест. Никой не разбра какво има предвид. Той ги пращаше навън за дърва. Вече не се намираха птичи яйца, но Аре продължаваше да лови риба, а намериха и още едно агне. Аре го закла и наряза. От време на време помагаха на Гест да слезе на брега. Той сядаше на слънце и ги учеше. Какво да правят с лодката? Веднъж Халбара го попита дали не може да разкаже още нещо за Анания или пък някоя друга история. Гест им разказа отново за Ослалк, която била едно много силно момиче. Погледна лодката и си помисли, че не трябва да умре, преди да е готова. В главата му беше само сестра му и лодката, те го поддържаха жив.